Императорът притисна очите си с ръце. Тя се дави в белия нектар. Да, господарю. Бих я освободил, но не мога. Знаеш ли защо, нас Защото носи детето ви. Май е наистина си обладан от дух, нас. Да знаеш толкова. Ваше величество, може би ще е добре да повикате Урут. Майка ви. Майен се нуждае от близък човек. Ролат кимна, все така скрил лицето си. Скоро ще се съберем с армията на Фер. След 5-6 дни. Урут е с тях. Тогава. Да, ще говоря с майка. Детето ми. Детето ми. Не, това е невъзможно. Подхвърлено дете на Мекрос. Няма смисъл да мисля за него. Никакъв. Не съм жесток човек. Но току-що се заклех да съм до него. Блудния да ме вземе, какво направих? В долината гореше ферма, но Серен не виждаше някой да се бори с пламъците. Всички бяха избягали. Тя продължи да кълца косата си, режеше я колкото можеше по-късо с ножа, който й беше дал един от войниците на лоста. Вреченият стоеше наблизо, войсковият момак Корло бе до него. Гледаха далечния пожар и си говореха тихо. Бяха някъде на юго-исток от Дреж, на половин ден път от крайбрежието. Серен не можеше да си представи, че ще има нашественици чак тук, но пътищата бяха пълни с бежанци, всички запътили се към Ледерас. Сред тълпите беше видяла немалко дезертьори, а тук-там в канавките лежаха трупове жертви на обири, убити и изнасилени. Изнасилването, изглежда, се беше превърнало в любим начин за убиване на свободното време за мародерите, които нападаха като хищници бягащите граждани. Серен знаеше, че ако беше тръгнала сама на път, до сега сигурно щеше да е мъртва. В известен смисъл това щеше да е облегчение и край на цялата тази погнуса на агонизиращото чувство, че е омърсена. Отново и отново виждаше в ума си как лоста убива онези мъже. Желанието му да въздаде полагащото се възмездие. И своя грак, с който го спря, в името на милостта. Блудния и беше свидетел, сега съжаляваше за това. По-добре да го беше оставила да се потруди над онзи кучи син още по-добре още да го носеха със себе си. С оцъклени очи си сплезен език. С този нож, който държеше сега, можеше да реже ивици кожа от него. Веднъж беше чула една история за някакъв големец в далечно селце, който имал навика да изнасилва млади момичета. И една нощ жените му направили засада. Пребили го и го вързали, после напълнили една препаска с остри тръни и я стегнали здраво около слабините му и го вързали на гърба на коня му. Тръните подлодили животното. Най-накрая то го изхвърлило на една горска пътека, но кръвта му вече била изтекла. Историята продължаваше с това, че на лицето му била изписана цялата болка, която един смъртен може да изтрада, а колкото до онова, което намерили между краката му. Тя отряза последния кичур с пластена коса и го хвърли в огъня. Вонята беше ужасна, но и с лесовете имаше вещери и шамани, които, стига да се докопат до човешка коса, щяха да я използват зловещо. Тъжна истина си беше, че при възможност да обвържат нечия душа малцина, щяха да устоят на изкушението. Корло подвикна на войниците и те затичаха надолу по склона към фермата. Серен и лоста останаха сами. Чули, момиче? Какво? Коне. В конюшнята: Огънят се прехвърли на покрива й. Фермерът си е оставил конете. Никога не би го направил. Той я е изгледа отгоре примижал, после се наведе, докато очите им не се изравниха. Права си сигурно е мъртъв. Странно как повечето от вашите хора не знаят да яздят. Тя погледна отново към фермата. Сигурно ги е гледал за армията. Цялата идея за конница дойде от Блуроуз, както и повечето животни. Преди конете не бяха част от културата ни. Виждал ли си някога ледерийска конница на парад? Хаос дори след колко 60 години. И десетки офицери от Блорус, които се мъчат да обучат войниците ни. Трябвало е да включите конните войни на Блорус като помощни сили. Щом умението е тяхно, използвайте го. Не можеш да заемеш чужд начин на живот. Може би. Вие можете да яздите, така ли? Да. А ти? Тя кимна, прибра ножа в канията и стана. Научим един от офицерите от Блурус, за които споменах. Била си в армията. Не. Беше ми любовник. Лоста също стана. Ха. Стигнаха на време. Хайде. Серен се поколеба. Забравих да ти благодаря. Отдавена нямаше да си толкова хубава. Не. За онова още не съм готова да ти благодаря. За другото, което направи с онези мъже. В Грис, в долината Д. Авори имам правнучка. Сега трябва да е някъде на годините ти. Хайде, момиче. Тя тръгна зад него надолу по склона. Правнучка. Нелепо. Не беше толкова стар. Май имаше странно чувство за хумор. Корло и отделението бяха изкарали от горящата конюшня десетина коня, оседлани. Един от войниците ругаеше. Вижте стремената. Нищо чудно, че тия кучи синове не могат да яздят. Пъхаш си стъпалото в извивката, обясни Серен. И какво става, ако ти се изплъзне кракът. Падаш. Вречен, трябва да ги преправим тези неща по-здрава кожа и. Срежете от някое резервно седло, каза Лоста. И вижте какво може да се направи. Но искам до зале слънце да сме ги яхнали. Слушам. По-стабилното стреме е като предница на обувка, каза Лоста на Серен. Можеш да си пъхнеш пръстите, има и кръстачка, която да поеме тежеста ти. Съгласен съм с Хавпек. Конните войни на Блорус са пропуснали нещо очевидно и съществено. Едва ли са много добри ездачи. Серен се намръщи. Любовникът ми веднъж спомена, че тези седла били направени изключително за ледери. Каза, че в Блорус използвали по-различни. Той я е изгледа с присвити очи и се разсмя, но не каза нищо. Тя въздъхна. Нищо чудно, че конницата ни е почти неизползваема. Винаги ми е било трудно да задържа вътре стъпалата си, да не се люшкат насам натам. Искаш да кажеш, че се завъртат. Да. Ще ми се да ги срещна някой ден тези конници от Блуроуз. Те са странен народ почитат някой си, когато наричат чернокрилия господар. И приличат на ледерии. Не, по-високи са. С много тъмна кожа. С лица като на тайст Едор. Не. Скулите им не са толкова издадени. Дълголетни. Не, доколкото знам, но честно казано, всъщност не знам. Малко ледери и знаят, а и не ги интересува. Бяха победени. Покорени. Все едно, те никога не са били много и предпочитат изолацията. Селищата им са малки, доколкото съм чувала. Какво сложи край на връзката ви? Същото, поне според мен. Той рядко виждаше нещо добро. В нищо не виждаше нещо ново. Омръзна ми скептицизмът му, цинизмът му, държането му все едно, че беше виждал всичко хиляда пъти преди. Пламъците вече бяха обгърнали конюшнята и ги принудиха да се отдръпнат. На близкото пасище намериха няколко мъртви тела на конегледача и семейството му. Не бяха видели милост през последните няколко камбани от живота си. Никой от войниците не каза и дума, но всички се бяха намръщили. Лоста отведе серенна страна, докато трима от отделението заровят телата. Намерихме Диря, каза й. Ако нямаш нищо против, искаме да я проследим. Да си поприказваме с онези, които са убили това семейство. Покажете ми я. Той махна и Корло я отведе до горичката в югоисточния край на пасището. Серен гледа следите, които се губеха в гората и каза. Над 20 са. Магът кимна. Дезертьори. С броня. Да. Или натоварени с сплячка. Сигурно и двете. Тя се обърна и го изгледа. Вие от тази пурпурна гвардия доста сте уверени в себе си май, стигнали се до бойда, момиче. Гледах как лоста се бие в трейд. То е изключение, нали? Така си е. Но не и е между вречените. Джъп Алат доста ще го затрудни. Или Пол, между другото. А и някой в други роти. Хавдан, Блус, Блек Стария. Все от тези вречени. Аха. И какво означава това? Да си вречен, Означава, че са се врекли да върнат на своя принц земите му. Виждаш ли, проклетият император Келанвет го прогони. Все едно, още не е станало. Но ще стане някой ден, може би скоро. И клетва. Добре. Явно този принц има доста способни войници на своя страна. О, да. Особено след като клетвата ги опази живи през цялото това време. Какво имаш предвид? Магът като че ли се притесни. Много се разприказвах. Не ми обръщай внимание, момиче. Все едно видя дирета, която са оставили кучите синове. Не са се опитали да я скрият, което значи, че са прекалено самонадеяни, нали? Усмихна се, но в усмивката му нямаше нищо весело. Ще ги догоним и ще им покажем какво може да прави истинска конница. Със свестни стремена, искам да кажа, не се бием често от седлото, но не сме иновации. Признавам, че разпали любопитството ми. Само любопитство ли, момиче? Никаква жажда за мъст. Тя погледна настрани. Искам да поразгледам наоколо. Сама ако нямаш нищо против. Мъжът свира мене. Не се отдалечава и много. Вреченият те е взел по топеката си, поне така мисля. Толкова. По-зле. Няма. Серен тръгна през гората. Беше прореждана десетилетия наред. Имаше много пънове и сечища. Тя се вслуша в стъпките на връщащия се към пасището корло. Щом тишината я обгърна, изведнъж съжали, че е останала сама. В душата й кипяха желания, нито едно от които здравословно, нито едно приятно. Никога вече нямаше да се почувства чиста и тази истина пласкаше мислите и в обратна посока, сякаш част от нея се стремеше да омърси още повече плата й, до там, докъдето можеше да стигне. Защо не? Както беше сама в тъмното, не беше нищо да очерни душата си, все по-дълбоко и по-дълбоко. Сама е вече изплашена от самата себе си, от поривите в себе си продължи да върви без посока. Все по-навътре в гората, където пъновете бяха по-малко и омекнали от гнилото, нападалите клони и дървета все по-нагъсто. Следобедната светлина едва стигаше до нея. Болката не беше нищо. Беше безсмислена. Не, нещо ценно имаше в болката, макар и само заради това, че напомняше на човек, че все още живее. Щом нищо нормално никога вече не можеше да се върне, трябваше да се намерят други удоволствия. Да ги опитоми тяло и ум да се стегнат отново за някаква по-тъмна наслада. Стигна до поляна, сред която се извисяваха фигури. Спря неподвижни, полузата нали в земята, наклонени във високата трева. Статуи. Това беше земя на племената Тартенал, припомни си тя, преди да дойдат ледерите и да ги съкрушат. Името Дреш всъщност беше Тартеналско, както и имената на близките села Денер, Лан и Брус. Серен излезе на поляната. Всичко пет статуи са смътно човешки очертания но толкова обрулени от вятъра и дъждовете, че все едно бяха безлики, с едва забележими вдлъбнатини, очертаващи очните кухини, врязани в гранита. Всички бяха заровени до кръста, което предполагаше, че когато са били изцяло над земята, са се издигали високи колкото самите търтенал. Някакъв пантеон, предположи тя, систрити имена и лица, изтрити от десетките столетия, изтекли откакто тази поляна за последен път е видяла поклонници. По това време ледериите почти бяха заличили тартеналите от лицето на света, най-безжалостният геноцид от многото им завоевания. Спомни си едно изречение, написано от свидетел на тази война. Биеха се в защита на свещените си места с лица, разкривени от ужас, сякаш провалът им щеше да отприщи нещо огромно и ужасно. Огледа се, Единственото огромно и ужасно нещо тук беше запустението. Знаеше, че такива мрачни моменти в ледерийската история се пренебрегват систематично и буквално не играят никаква роля в културните им представи като заносители на прогрес, освободители от оковите на примитивни начини на живот, на жестоки традиции и порочни ритуали. Освободители, предопределени да изтръгнат от ръцете на жестоки тирани потиснатите им жертви в името на цивилизацията. Рядко се признаваше, че след завоеванията ледариите налагаха собствените си правила на потисничество. Нали в края на крайщата имаше само един път към успех и съвършенство, послан с злато и поддържан от ледерийските събирачи на данъци и само свободни можеха да вървят по него. Свободни да се облагодетелстват от тази игра. Свободни да разберат собствените си вродени недостатъци. Свободни да злоупотребят други с тях. Свободни да бъдат експлуатирани. Свободни да бъдат притежавани заради дълг. Свободни да бъдат изнасилвани. И да познаят страданието. Природна истина беше, че някои изминаваха този път по-бързо от други. Винаги щеше да има такива, които можеха само да пълзят или да падат по край пътя. Най-основните закони на съществуването в края на крайщата винаги бяха жестоки. Статуите пред нея бяха безразлични към всичко това. Поклонниците им бяха загинали, за да ги защитят, и то за нищо. Памета не беше лоялна към миналото, само към неизбежностите на настоящето. Серен се замисли дали Тайст Едор гледат на света по същия начин. Колко от тяхното минало беше забравено избирателно, колко неприятни истини бяха изкривени в самоутешителни лъжи. И те ли страдаха от същия недостатък, от тази необходимост да се преправя историята, за да се отговори на някакво дълбоко вродено чувство за вина, празнота в ядрото, отекваща сокая на несигурност. Дали целият този стремеж към прогрес не беше нищо повече от безнадежно търсене на някакво нейно запълване, все едно, че на някакво инстинктивно ниво съществува смътно разбиране, признание, че тази игра няма стойност и затова победата е безсмислена. Подобно разбиране трябваше да е смътно, защото яснотата бе нещо трудно за постигане, а ледериите не обичаха трудните неща и затова рядко скланяха да мислят в тази посока. Предпочитана реакция бяха по-елементарните чувства. На сложните аргументи се гледаше сяд и с яд и подозрение. Тя отпусна длан на рамото на най-близката статуя и с изненада откри, че камъкът е топъл. Навярно бе съхранил слънчевата топлина. Но не, твърде топъл бе за това. Серено дръпна ръката си още малко и камъкът щеше да изгори кожата й обзея безпокойство. Изведнъж се смрази и отстъпи назад. И едва сега видя мъртвата трева около всяка статуя и съхнала от несекващата топлина. Боговете на Тартенал, като че ли изобщо не бяха мъртви. Понякога миналото оживява, за да разкрие лъжите. Лъжите устоявали само с силата на волята и на общото мнение. Понякога това разкритие идва плувнало в прясно пролята кръв, заблудите сами подканяха да бъдат разбити. Ледерийското превъзходство Арогантността на Тайст Едор Светостта на собствената ми плът чу звук зад себе си и се обърна. Лоста стоеше в края на поляната. Корло каза, че имало нещо. Неспокойно. В тази гора. Тя въздъхна. По-добре да бях само аз. Той се усмихна кисело. Серен тръгна към него. Тартенал. Мислех си, че познавам тази земя. Всяка пътека, местата са стари надгробни могили и оброчища. Нали това е в задълженията на един аквитор? Надявам се да се възползваме от тези знания, каза вреченият. Не искам фанфари, когато влезем в Ледерас. Съгласна съм. Дори сред тълпата беженци ще изпъкваме. Не е зле да помислите за някакво облекло, което не прилича толкова на униформа. Едва ли ще е от значение, момиче. Все едно, ще ни вземат за дезертьори и ще ни тикнат в редиците на защитниците. Тази война не е наша и предпочитаме да нямаме нищо общо с нея. Въпросът е, можеш ли да ни вкараш незабелязано в ледерас? Да? Добре. Момчетата са почти готови с новите стремена. Тя хвърли поглед към статуите. Чудно, нали? каза той. Кое? Как старият гняв никога не си отива? Серен го погледна. Гняв. Разбирам, че това чувство ти е много познато. Корло много говори. Що ми искате да върнете земята на вашия принц? Какво правите тук? Изобщо не бях чувала за този император Келанвет, тъй, че империята му трябва да е някъде много далече. О, да, далече е. Хайде, време е да тръгваме. Съжалявам, промълви тя, щом тръгна след него през гората. Прекалих с любопитството. Да, прекали. Е, точка в замяна, можеш да ме попиташ каквото поискаш. И ти ще отговориш, може би. Не ми приличаш на човек, готов да се предаде, както направи в трейд. Значи търговецът, за когото работеше, се самоуби. Той любовник ли ти беше или какво? Не. И си прав, не съм такава. Не беше само заради Бурук Бледия, макар че трябваше да разбера, че предстои на той почти ми го каза десетина пъти. Просто май не съм искала да го чуя. Императорът на Тайст Едурси има ледерийски съветник. Хулбедикт. Да. Познаваш ли го? Тя кимна. И сега се чувстваш предадена. Не само като ледерийка, но и лично. Е, да, тежко е. Само, че тук грешиш. Не се чувствам предадена и точно това е проблемът. Разбирам го твърде добре. Решението му разбирам го. Съжаляваш, че не си с него ли? Не. Видях Ролат Сенгар, императора. Видях го как се върна към живота. Ако беше Ханан Мосак, кралят магиосник, тогава може би щях да свържа съдбата си с тях. Но не и с императора. Върнал се към живота ли? Какво искаш да кажеш? Беше мъртъв. Съвсем мъртъв. Убит, когато прибирал един меч за ханан мусак, някакъв прокълнат меч. Не можаха да го изтръгнат от ръцете му. Защо просто не са ги отрязали? Подозирам, че щеше да се стигне до това, но тогава той се върна. Хубав номер! Интересно дали ще извади такъв късмет следващия път. Стигнаха при другите, те вече бяха яхнали конете и ги чакаха. Серен се усмихна вяло на думите на вречения. Според слуховете да, извадил е. Пак са го убили. Да. Втрейт: Някакъв войник, който дори не бил ледерец. Просто излязъл срещу него и му счупил врата, дори не се задържал да остърже златните монети от тялото му. Дъх на гуглата измърмори той докато крачеха към другите. Не им го казвай. Защо? Имам славата, че си създавам лоши врагове, за това. На един ден път от поляната и статуите живееха 11 търтенали. Арбат Старата Гърбица отдавна беше избран за работата, която вършеше навъсен всеки месец да обикаля с двуколката си от едно семейство до друго. Нито една от фермите, в които живееха в робство тартеналите, като длъжници на един земевладелец в Дреш, не беше чистокръвна. Деца със смесена кръв се стичаха да посрещнат арбат старата гърбица, замерваха го с гнили плодове в гърба, докато креташе с лопатата към отходната яма, смееха се и подвикваха заедливо, докато хвърляше мокрите буци фекали в двоколката. При търтеналите всичко, което съществуваше в физическия свят – имаше символично значение и тези значения бяха свързани в така ни бяха в послание, които сами по себе си представляваха част от таен език. Фекалиите бяха злато. Пикнята беше ел. Потомците с смесена кръв бяха забравили повечето древно знание, но традицията, съпътстваща обиколките на Арбат, старата гърбица, си оставаше, макар повечето и значение да беше изгубено. Щом изпълнаше задачата си, му оставаше едно последно пътуване – да издърпа мръсната си двуколка с купчината капаща, покрита с рояк бръмчащи мухи, мръсотия по малко използваната пътека през гората на конегледача и най-сетне на поляната с полузаровените каменни статуи. Щом пристигна, малко след зале слънце, разбра, че нещо се е променило. Тук, където никога нищо не се беше променяло, през целия му живот – беше имало посетители, може би по-рано през деня, ала това беше най-малкото. Арбат старата гърбица се вторачи в статуите, видя изгорелите треви, маранята от зноя, излъчваното чукания гранит. Направи гримаса и оголи два реда по чернели зъби всичко, което беше останало след толкова години ядене на ледерийски благини, а когато посегна за лопатата, видя, че ръцете му треперят. Загреба пълна лопата и я замъкна до най-близката статуя. Замахна и нечистотиите се лепнаха върху изронения камък. Пляс и свъфли старецът ти кимна. Нечистотиите изсъскаха, почерняха, запушиха и се посипаха надолу вече пепел. А точка, може ли да е по-лошо? Това се запитай, Арбат. Може ли да е по-лошо? Не, едва ли, вика Арбат старата гърбица. Едва ли. Не си ли сигурен, Арбат? Арбат мисли, но не за дълго. Прав си, викам, не може да е по-лошо. Злато. Злато и Ейл. Проклето злато, проклет Ейл, проклето нищо, проклето всичко от се почувства малко по-добре. Добре тогас. Върна се при колата. Я да видим цяла лопата, ще те заситили. И, Арбат, мехурът ти също е пълен. Точно на време дойде, че то кога не е било. Възлияние. Работата, Арбат. Работата. Е, и ако това не помогне, Тогас с какво? Арбат стара гърбице, възкликна той. Тогас с какво? Ами, викам аз, казвам им го, какво? Ако чуят. И ако чуят. Ами, викам, бягаме тогас. А ако не чуят, ами, викам, аз бягам тогас. Загреба още тор с дървената лопата. Злато, Злато и Ейл. Сандалът друг Това ми е името. Не съм призрак. Повече не. Най-малкото, което можеш да направиш, е да признаеш съществуването ми. Дори нахтите се държат по-възпитано от теб. Ако продължаваш да седиш и да се молиш, ще те ударя. Опитваше се от заранта периодично прекъсваше усилията му да се вглъби. Искаше да я пропади, но нищо не ставаше. Забравил беше колко дразнеща може да е една компания. Неканено, нежелано, настойчиво напомняне за собствената му слабост. А сега се канеше и да го удари. Уидъл въздъхна и най-после отвори очи. За първи път този ден. Въпреки сумрака в обиталището му светлината го нарани, принуди го да примижи. Тя стоеше пред него, непогрешимо женски силует. Като за Бог, загърнат в одеяла, Сакатия като че ли беше безразличен към голотата сред избраниците си. Избраници. Къде я намери, в името на гуглата, не била призрак, казва. Вече не. Току-що го каза. Значи трябва да е била типично не би могъл да намери някой жив. Не и за тази мисия на милост. Кой друг, ако не някой зажаднял за компания, след като е бил мъртъв, кой знае от кога? Ох, губя си ума, тя вдигна ръка да го удари. Уидал се дръпна оплашено. Добре де, добре. Сандалът не знам коя си. Приятно ми е да се запознаем. Сандалът друг орлат. Аз съм Тайст Анди. Много мило. В случай, че не си забелязала, бях се вглъбил в молитви. Ти винаги си вглъбен в молитви от два дни вече. Поне си мисля, че са два дни. Нахтите вече спаха. Веднъж. Нима. Колко странно. А ти си. Аз. Ковач на оръжие. Мекрос. Единственият преживял разрушението на града ни. Името ти? Уидал. Няма защо да викаш. Тук никой не вика. Е, писът си има от време на време, но не от мен. Все още де. Млъкни. Имам въпроси, на които трябва да отговориш. Не беше особено млада, забеляза той, що мочите му, му привикнаха. Но пък и той не беше в първа младост, а това не беше добре. Младите погибиваше в сприятеляването. Младите нямаха какво да губят. Много си властна, съндалът. Ах, да не би да нараних чувствата ти! Ужасно съжалявам. Откъде ги взе тези дрехи? От Бога, от кой друг? Какъв Бог? Оня е в шатрата. На сушата. Не може да си го пропускала. Не виждам как. Два дни ли? Какво си правила през това време? Тя е, ей там, малко над брега. Млъкни. Тя заоправя косата си с ръце. По-добре да си беше останала силует. Уидал извърна очи. Мислех, че искаш отговори. Иди питай него. Не знаех, че е Бог. Стори ми се, че си по-добра компания. От него само кашляне и смях. Поне ми се стори, че е смях. Смях е било, не се съмнявай. Той е болен болен. Лут Значи един лут, кашлящ бок и мускулест, плашив поклонник. И три нахта. Това ли е? Никой друг ли няма на този остров? Малко чейко гущери, земни гущери, скални гущери и плахо гущери в колачницата. Откъде си я взел тази храна тогава? Той погледна към масичката. Богът дава. Кайде де. И какво друго дава този Бог? Ами, теб, например, каквото му изнася. Поне така мисля. Дрехите ти. Да. Искам дрехи. Да. Какво значи това да? Донеси ми някакви дрехи. Ще питам. Мислиш ли, че ми харесва да стоя тука гола пред някакъв непознат? Даже нахтите гледат похотливо. Аз не гледах похотливо. Тъй ли? Не нарочно. Току-що забелязах, говориш търговския език на ледериите. И аз? Сече ти умът, а от много упражнения. Уидал стана. Виждам, че няма да ме оставиш да си продължа молитвите. Поне докато не си намериш някакви дрехи. Тъй, че да ходим да говорим с Бога. Ти говори с Него. Аз не. Просто ми донеси дрехи, Уидал. Той я изгледа. Това ще помогне ли? Да. Мирясаш. И тогава тя го удари тежката и ръка го зашлеви с все сила отстрани. Неподготвен го хвана, реши той, след като се надигна от съборената стена, през която беше отхвърчал. Светът се въртеше бясно. Жената като чели се чудеше дали да не го удари пак. Вълните се полюшваха, а трите нахта се превиваха в безмълвен смях. Той закрачи към морето, а тя извика подир него. Къде тръгна? При Бога. Той е натам. Уидал смени посоката. Ще ми говори, все едно, че не го знам острова. Дрехи ще иска. На, земи моите. Смъкна си ризата и се намери легнал по гръб, зяпнал през протритата тъкан. Слънцето е ярко и ослепително. Изведнъж помръкна. Тя говореше. Просто полежи тук още малко, Уидъл. Нямах намерение да те ударят толкова силно. Ох, май ти спуках черепа. А, не, не. Той е здрав като на ковалня. Ще се оправя. Ето на, ставам. Уф защо да си правя труда? Хубаво е тука, под слънцето. Тази риза мирише. Като морето. Като бряг, приливът се е отдръпнал и всичко мъртво гние в тинестата вода. Точно като вътрешния пристан. Да спра момчетата, да не се капят там. Все им казвам. О, те са мъртви. Всички са мъртви вече, Момчетата ми, чираците. Гледай по-скоро да ми отвърнеш, Майл. Уидал. Шатрата. Това се опитват да ми кажат нахтите. Нещо за шатрата. Уидал. Ох, трябва да поспя. Дирата продължаваше на изток, почти успоредно на пътя Брес, поне в началото а после свина юг към самия път, щом гората вляво редя. Дезертьорите бяха минали през още една ферма, но не бяха намерили хора в нея. Имаше следи от плечкосване и изглежда. Мародерите бяха прибрали един фургон. Хавпек прецени, че не са далече и че до разсъмване ще ги настигнат. Серен педак яздаше до лоста. Новите стремена държаха бутушите и здраво никога не се беше чувствала толкова сигурно на конски гръб. Ясно беше, че онези от Блорус от дълго време бяха мамили ледариите и тя се замисли дали това не разкрива някаква съществена, неосъзнавана до сега слабост на народа й. Известно лековерие, плотна нещастна смесица от наивност и арогантност. Серен подозираше, че ако Ледер преживее Едурското нашествие и истината за измамата на Блуроуз излезе наяве, отговорът на ледериите ще е детински, някакво дълбоко чувство на уязвеност и неприязан, което щеше да се задържи дълго. Блуроуз щеше да бъде наказана злобно и многократно, по всевъзможни начини. В първата ферма двете жени в отделението разглобиха една рамка за сушене на кожи и приспособиха половин дози на груби пики от прътите й, всяка дълга бой и половина. Нарязаха напряко на острените, втвърдени на огън върхове и сега те бяха с дебели зъбци. Всеки връх беше намазан с кръвта на коняря и близките му, за да се подпечата готовността за възмездие. Яздиха цяла нощ, спряха на четири пъти. Колкото да отдъхнат конете, но освен нея всички успяха да поспят по четвърт камбана време войнишки талант, който Серен така и не можеше да освои. Когато небето на изток избледня и мъглата в низините побеля, хлепачите и вече се слепваха. Бяха подминали един бъженски лагер и една старица им каза, че разбойниците ги били настигнали и ограбили всичко ценно, а и отвлекли две момичета и майка им. Най-сетне видяха мародерите. Фургонът беше в центъра на издигнатия път. Двата вола, които го тегляха, бяха под един дебел дъб от южната страна. От едното колело бяха изпънати три вариги, в крайщата им се бяха свили да спят три дребни фигурки. Гаснещите въглени в голямото огнище от татък фургона още димяха. Бойците от Пурпурната гвардия спряха да огледат разбойниците. Всички спят хвърли една от жените. Тези коне не са достатъчно обучени за атака, каза Лоста. Тръгваме 4-1-4. Ти ще си едното, Аквитор. И стой плътно зад предните ездачи. Тя кимна. Бяха и дали меч и знаеше как да борави с него. Но все пак атаката щеше да е спики войниците стегнаха шлемовете си, навлякоха металните ръкавици и стиснаха пиките. Серен извади меча си. Добре каза Лоста. Корло, държиш ги заспали, докато не приближим на 30 растега. Тогава ги събуждаш бързо и панически. Ясно, вречен. Отдавна беше, а? Искате ли някой от тях жив, сър? Попита Хавпек. Не. Лоста с Хавпек от лявата му страна и двете жени от дясно оформиха първия ред. Отходом в лек тръс. Педесет растега и все още никой от мародерите не се беше размърдал. Серен хвърли поглед през рамо към Корло. Той се усмихна, вдигна ръка и зашава във въздуха с пръсти. Трите пленнички се надигнаха стреснато и бързо се шмугнаха под фургона. Пиките се наведоха към земята и конете препуснаха в галоп. Изведнъж спящите се размърдаха. Наскачаха и се разкрещяха. Първия трет се раздвои да заобиколи фургона. Като видя блесналите ококорени очи под фургона, Серен изви рязко наляво. След миг се озова до високите колелета. Четири пики отпред намериха целите си три, пронизаха в гръпа, опиталите се да побягнат мъже. Някакъв мъж скочи към серен и тя замахна с меча, посече го в рамото и той се олюля и рухна сред фонтан от кръв. Серен изруга, заради непохватния удар, надигна се и се изправи на стремената. Първите четирима от пурпурната гвардия бяха забавили конете и вече вадеха мечовете си. Вторият ред зад серен се бе развърнал да догони жертвите, пръснали се в канавките от двете страни на пътя. Започнаха да избиват мародерите хладнокръвно и методично. Някакво копие замахна към серен от дясната и страна. Тя го отби и се извъртя, щом конят я понесе напред. Мечът и изкън тя, щом се натресе в шлема, тя дръпна силно и го смъкна от главата на мъжа. Шлемът заподскача по пътя оплискан с кръв и хлътнал от едната страна. За миг зърна лоста на десетина крачки напред. Убиваше с ужасяваща лекота едната му ръка, стискаше юздите и водеше коня, а мечът му свистеше всеещ смърт танц. Някой се хвърли към нея, пак отясно, тежеста му я дръпна надолу. Серен извика от болка, усети как се смъква от седлото. Брадато разкривено в гримаса лице налетя към нея, сякаш искаше да й лепне гнусна целувка. После чертите му се отпуснаха. Кръв изпълни очите му. Жилите на слепоочията му се пръснаха на сини петна, разцъфтели под кожата. Още кръв швирна от ноздрите му. Ръцете му я пуснаха, мъжът залитна назад и рухна, Корло държеше дълъг нож с тънко острие, застана до нея. Хайде, вдигни се, момиче! Подпри се на рамото ми. Без да пуска меча, тя се подпря на него и се изправи. Благодаря, Корло. Хайде, спри се, момиче, почти свършихме. Серен се огледа. Трима гвардейци бяха слезли от конете, лоста също крачеха между ранените и ги доубиваха с мечовете си. Онзи. Какво стана с него? Успя да попита Серен. Сварих му мозъка, аквитор. Мръсно е, знам, но вреченият каза да те опазя. Тя го зяпна. Що за магия го прави това? Може да ти каже някой път. Кучият му син много се доближи с онова копии. Тя се разтрепери. И това ли ти е професията, Корло. Отвратително. Да, аквитор. Така си е. Лоста се приближи и попита. Всичко наред ли е? Нищо ни няма, сър. Всички ли са мъртви? 21. Толкова бяха потвърди магът. Не повече пет души успяха да извадят уражията си. Мръсно ги нагласи Корло. Браво! Така ли печелят битките си вашите войници? Попита Серен. Не бяхме тук за битка, Аквитур. Беше екзекуция. Мак имаше ли в тая сган, Корло? Дребен адепт. Оправих го веднага. Екзекуция. Да. Най-добре да се мисли така. Не клане. Все пак бяха убийци и насилници. Не ми ли остави някой жив, вречен? Той я е изгледа примижал. Не. Нито един. Не искаш да? Направя каквото искам. Нали? Точно така, момиче. Не искам. Защо? защото може да ти хареса. Че какво те засяга това теб? Не е добре, само това. Обърна се. Корло погрижи се за пленничките под фургона. Изцери ги, ако трябва. Той е прав. Кучият си не е прав. Може да ми хареса, да изтезавам безпомощен човек. И това изобщо няма да е добре, защото може да зажеднея за още, спомни си какво беше изпитала, когато мечът ти беше ударил покритата с шлем глава на мародера. Гадене и гадене, примесено с наслаждение и двете сплетени в едно. Боли ме. Но мога да накарам други да ги заболи. Толкова, че двете болки да се уравновесят и да остане. Покой. Това ли е то? Покой. Или само някакво втвърдяване, Безчувствено и студено, разбрах, каза тя и вдигна очи към лоста. Само че. Само че не помага. Нищо не помага. Да. За сега поне. За винаги. Зная, мислиш, че времето ще го изцери. Но виждаш ли, вречен, преживявам го непрекъснато всеки миг. Не беше преди няколко дни. С последния ми дъх е с всеки последен дъх. Видя в очите му състрадание и необяснимо го намрази заради това. Остави ме да помисля над това, момиче. За какво? Не мога да кажа още. Тя погледна меча в ръката си, кръвта и полепналата коса по нащърбеното острие. Отвратително но ще бъде изтрито. Желязото отново ще стане чисто и лъскаво, все едно, че не е нищо повече от парче метал. Несвързано с делата си, с историята си, с това, за което е направен този меч, не искаше да почисти мръсотията. Харесваше й. Оставиха телата там, където бяха паднали. Оставиха пиките, забучени в изтиващата плът оставиха фургона, освен малкото храна, която можеха да вземат беженците, идващи по пътя, щяха да приберат останалото. Между мъртвите имаше петима младежи, не повече от 15 годишни. Бяха изминали кратък път, но както отбеляза Хавпек, пътят се беше оказал грешен и толкова. Серен не съжали никого от тях. Четвърта книга Среднощни приливи Оплакват ближните смъртта ми, цялата любов е прах, посечена рана в пръста, струпани камъни и плочите, наместени в брега и сивата стена се вдига, положени са вещите, където ще ми е покоят сетен. От селото дошли са всички, бият тъпани. Ридаят траурно, надраскани с пепел. От скръп раздраните лица и раните в плата като. Лемежи дърва ни предават на пръста, памета за живота ми. И ако бях аз призрак тук, на ръба на живота, да видя братя и сестри, покрусени лица, на отчаянието гости, скръбни в живата трева, където все стоят на стража нашите предци, увидва в кожи, навярно щях да мога да лежа притихнал, очи затворил пред пороят тъмен. И да прегърна мамещото безразличие, и да си мисля, що е да ти угодят. Но топла е плата ми, нито мъртва, ни студена. В жилите ми е кръвта, дъхът ми с вятъра се слива, и вятърът понася е плач лъжовен, прокоден съм. Сам сред тълпата и невидим вече. Животът ми се стрепет, взира се в обърнатите гърбове. Студени са на волята им тръпките, а цялата любов е прах. Изтъпвам тук, без радост никъде. И смъртна рана, камъни, и сивата стена се вдига. Прокоден. Келуна и Дара. По време на войната с са Сар Трел нощта, като че ли никога нямаше да свърши. Преди появата на нашия велик император Десимбалакис, легионите ни отново и отново бяха отблъсквани на бойното поле синовете и дъщерите ни лееха кръв по зелената земя и врагът настъпваше стътен. Но нищо не можеше да опетни за дълго вярата ни и тя засияваше все по-ярко и дръско. Стегнахме плътно редиците си, събрахме щитове, лъснати и ярки, като червеното слънце и онзи сред нас, който бе нужен, който бе избран да стисне здраво праведния меч на Първата империя, даде своя глас и сила да ни поведе срещу гърления боен рев на Сар Трел, срещу каменния им грохот. Победата бе предопределена в лумналите като ковашки огньове очи на Оня от седемте святи града, в трескавия устрем на волята му и на този ден, 19-тия е в месеца Ле Тейра и годината на Аренбал, армията на Сар Трел бе съкрушена на равнината южно от Ядгатан и с техните кости беше положена основата, а с черепите им бе и имперският път. Десилан, Вайлара. Някъде отпред се издигаше кралската колонада на вечния дом. Сводест полусферичен таван, нашарен с паяжина от злато на тъмно симфон, с диаманти, бляскащи като капки роса по бреговете на планински поток. Стълбовете от двете страни на коридора, водещ към тронната зала, бяха изваяни на спирални жлебове и боядисани в морско синьо, по 20 от всяка страна и на три крачки отстояние. Патеките между тях и стената бяха достатъчно широки, за да може да обикаля по тях облечената в броня дворцова гвардия без опасение, че ножниците ще дращят в стената, а подстъпът по централната пътека бе достатъчен, за да вървят 10 души един до друг по него. Във външния край имаше голяма зала, служеща за приемна. Стените бяха изпъстрени със стенописи от Първата империя, копирани толкова пъти, че образите бяха стилизирани до неузнаваемост. Традиционните хълки за факли крепяха кристали, заредени с магия, които хвърляха смътносинкава светлина. Във вътрешния край се възправяше отрупана с капоценни камъни двукрила врата, а зад нея нисък тесен коридор, дълъг 15 растега, извеждаше под купола на същинската тронна зала. Въздухът миришеше на мрамор, на прах и боя. Официалната церемония по откриването щеше да е след три дни тогава крал Езгара Дисканар в царствените си одежди щеше да премине по дължината на кралската колонада и да влезе в тронната зала. Кралицата щеше да е настъпка зад него и вляво, а синът му принцът на две крачки зад баща си и точно зад него. Или по-точно трябваше да е така. Раболепни слуги и навъсени стражи бяха довели Бристук. по стъпките на обикалящия привидно без посока седа Курукан. Странната пустота на вечния дом в този негов последен участък изнервяше младия войн. Завари седа на четири крака на пода. Курукан си мърмореше нещо под нос, пръстите му обхождаха фугите по пода. Зад него имаше някакъв опръскан с бойкош, пълен с писци, четки и запушени шишета с багри. Цеда. Старецът вдигна глава и примижа над лещите чудноватата измишлетина почти се беше смъкнала от носа му. Бризбедикт. Тък му се чудех къде си. В тронната зала бях. Старата тронна зала, където все още пребивава кралят. Оцелелите батальони и бригади се стичат за отбраната на Ледерас. Всичко е доста. Трескаво. Несъмнено. Съществено ли е? Значително. Всъщност, много значително. Сега преброй мраморните плочи и тази зала. Ширина, дължина. Моля. Какво? Цеда, кралят ви търси. Но Курокан не го слушаше. Пълзеше по пода, мърмореше и бършеше прахта, оставена от строителите. Брис постоя замислен, после се захвана да брои плочите по пода. Щом приключи, се върна при цеда. Курокан седеше и бършеше лещите си. Заговори, без да вдига глава. Батальони и бригади. Да, определено събират се из хълмовете около цитаделата Бранс. Полезно ли е? Последните ми магове. Покажи ми централната плоча, Брис. Търговският батальон ще остане ли в града? Не мисля. Ще се хвърли към онези хълмове. Всичко. Центърът, Брис Бедикт. Тази пред вас, Цеда, да. Добре, много добре. И какви армии са ни останали? Как са флотите? О, моретата са негостоприемни, нали? По-добре да стоят на страна. От морето на драконите пълне, макар че протекторатите вдигат шум. Коршен, Пайлот, Дисент мислят, че виждат шанса си. Брис се окашля. Батальонът на занеячиите е напуснал Манс и се придвижва към петте върха. Бригада Риван се оттегли от стари катер с минимални загуби. Батальон Змийски пояс е напуснал Ул, а бригада Червена Ярост е оставила Туламеш градовете по северното крайбрежие са завладени. С нощи е бил превзет Дреш, гарнизонът е избит. Батальон Белия търсач унищожава всичко по пътя си, отстъпва от първи разлив и скоро трябва да е при цитаделата Бранс. Преда онутал Хебас ще изведе след три дни батальона на търговците от града. Очаква се да я придружите, Цеда. Да я придружа? Глупости. Много съм заед. Толкова неща трябва да се свършат. Ще получи маговете ми. Да, маговете ми. Останали са само 14 цеда. 14. Съществено ли е? На всяка цена трябва да помисля над това. Бриз го изгледа и едва успя да надвие прилива на жалост. Колко дълго смятате да седите тук на пода, цеда? Не е лесно, финат, никак не е лесно. Боя се, че без друго чаках твърде дълго. Но ще видим. Ще видим. Кога може да ви очаква кралят? Уви, не знаем какво да очакваме, нали? Освен няколко явни истини, събрани толкова болезнено от хаоса. Седмото затваряне, ах, нищо добро няма в този обрат на събитията. Вече трябва да тръгваш. Грижи се за брат си, Брис? Грижи се за него? За кого от двамата? Корокан чистеше, лещите си не отвърна. Брис се обърна и закрачи към вратата. Цеда проговори зад него. Финат: Каквото и да направиш, не го убивай. Брис спря и погледна през рамо. Кого не го убивай. Хайде, върви. Върви финат. Безброй задни улички в ледерас така и не бяха виждали дневна светлина, тесни, с всевъзможни балкони, тераси и стрехи, образуващи импровизирани покриви. Извиваха се, задръстени от буклуци, царство на плъхове, боболечки и паяци. И на някой не мрящ тук там. Шуркела ле стоеше в сумрака, както беше стояла през по-голямата част от предната нощ. Улицата се беше разбудила с настъпването на деня, въпреки че тълпите бяха видимо по-потайни и напрегнати от обичайното. Преди две нощи близо до западната порта бяха избухнали размирици, потушени брутално от войниците на батальона на търговците. Беше наложен комендантски час и нишите касти, като че ли буквално бяха изчезнали от града повод за объркване и смътно безпокойство. Почти точно пред нея, от другата страна, имаше странична служебна врата към имението на Джероне Берикт. Финадът не обичаше церемониите при завръщанията си. Не беше въпрос на скромност. По-съществено обаче бе, че близо до официалния вход имаше безброй позиции, удобни за опит за убийство. Тъй или иначе, имаше известно раздвижване, подсказващо, че Джерон скоро ще се появи. Телохранителите, които се изсипаха на улицата, бяха първото предизвестие за скорошното пристигане на финада. Штом се пръснаха да огледат района, шурк се дръпна назад и се сля с тъмните сенки. Телохранителите заеха отбранителни позиции около страничната врата и зачакаха. След това се появи офицерът им, подминаги, отключи вратата и я бутна навътре, видя се тесен проход към огрение от слънцето от двор. Изведнъж гражданите наоколо редяха, разпръснати сякаш по някакъв предварително оговорен сигнал и в полезрението на Шурк останаха само мъжете от охраната. Не ме карайте да се смея и сумтя тя. След това пред очите й се появи самият Джеро Неберикт, отпуснал едната си ръка на меча на лявото си бедро. Не спря, а продължи направо по прохода. Охраната се изсипа вътре след него. Офицерът влезе последен и затръшна вратата. Шурк отида до една ръждясала стълба, повече или по-малко закрепена за стената на сградата в дясно от нея. Заискачва се, без да обръща внимание на скърцащите разхлабени скоби и се покатери на покрива. Запълзя по стръмния скат, опипваше предпазливо сивите каменни плочи, преди да намести тежеста си и стигна билото. Най-сетне можеше да види предния вход на къщата и част от двора. Джерон Ебарит стоеше пред входната врата и слушаше капитана на домашната си гвардия. Той му обясняваше нещо, като подчертаваше думите си с объркани жестове. Докладът му бе прекъснат дясната ръка на Джерон се изпъна и го стисна за гърлото. Дори от това разстояние Шурк видя как лицето му потъмня до любопитен оттенък на синьото. Разбира се, никой човек поне с капка кураж нямаше да изтърпи такова отношение. Тъй, че тя не се изненада, когато капитанът измъкна от колана си нож. Джерон обаче беше чакал точно това и вече държеше своя нож, заби го отдолу нагоре под ключицата на капитана и го натисна до дръжката. Офицерът омекна. Финадът пусна гърлото му и го изгледа как се строполява на каменните плочи. Само пари, Джерон измърмори Шурк и един брат, когато си убил отдавна. Нездържаността ти е ужасяваща. За другите ти слуги. Колкото до мен, тя е само потвърждение на всичките ми подозрения. Щеше да последва кървава баня, ако не тази нощ, то следващата. Безбройните шпиони и доносници в града Онези, които бяха останали, щяха да се размърдат и големият лов на крадеца да започне. Твърде неприятно. Богатството на Джерон беше платило извеждането на градската беднотия, което означаваше, че повечето жертви ще са ледерии вместо нереки, търтенали и фареди. Всъщност, може би, щеше да му е трудно да си намери жертви. Освен това, имаше и война и Джерон като нищо можеше да се окаже заед с други неща. Много скоро този човек щеше да се побърка от яд. Джерон нахлу бесен в къщата си. Охраната унило се затътри след него. Шурги изчака да влязат, после се хлъзна надолу по покрива до ръба. Точно под нея имаше балкон. Не, вече го нямаше. Тя се стовари върху простора с пране, който се скъса под тежеста и полетя стремглаво надолу по край гола тераса, на цвъка на скурешки от гълъби и се просна по очи върху купчина смет. Остана да лежи дълго, без да помръдне. Това беше проблемът с градовете. Нищо не си стоеше на мястото. Този балкон го беше използвала поне пет пъти до сега, когато оглеждаше имението. Вдигна едната си ръка, после другата. Размърда крака. Нищо щупано до тук. Всъщност нищо по нея не беше пострадало, кой знае колко. За щастие мъртвите не страдаха много от гордост, тъй че въпросното падане беше без значение, реши тя. И чак тогава на пипа ръждясалата желязна пръчка, стърчаща от челото й. Изтичаха благовонни течности и замъгляваха погледа й. Шурки опипа с пръсти. Беше се забила през коста, Чак до задната част на черепа, ако можеше да се съди по стържещия звук, когато я подръпна. Мозъкът ми е станал на каша, каза тя високо. Но всъщност дали изобщо го използвам? Едва ли? Все пак имах ли навика да си говоря сама преди? Май не. Стана бе затънала до колене в буклука и си помисли дали да не изтръгне пръчката с сила. Но това можеше да оплеска нещата още повече. В края на краищата пръчката стърчеше не повече от педя. Нямаше как да не се забележи, но пък не беше и толкова забележима, колкото две педи примерно. Визитата при Техол Бедикт изглеждаше належаща, макар и само заради безкрайните му съвети, които с удоволствие щеше да откаже. Уви, налагаше се да изчака да падне нощта, осъзна тя защото нямаше начин да се добере до дома му, без да я видят. Имаше време някога, когато обичаше да привлича внимание. Обичаше възхитените погледи, а и винаги и доставяше удоволствие да си изтъкне прелестите. Но цяла пръчка, штръкнала от главата й, според всички стандарти, щеше да е наистина прекалено модерна. Някои хора нямаше да одобрят такива нововведения. Натъжена, Шур Келале седна в буклука. И зачака да падне нощта. Какво е станало с краката на кревата ми? Трябваха ни дърва, господарю. Добре, но защо само трите? Рекох да спестя другия за по-късно. Намерих и една турбичка с нещо, може да е чай. Хеме! Техол се надигна. Просто съм изумен, че съм проспал всичко. Страшно беше уморен господарю. Да. Което е разбираемо, като се вземе предвид колко заед бях. А бях заед, нали? Не бих могъл да кажа, защото самият аз бях твърде заед, за да забележа. Но вярвам на твърденията ти, господарю. Определено спа като човек, който е бил заед. Изглежда достатъчно убедително доказателство. Мен поне ме убеди. Е, и аз работих до изнемога, а ти твърдиш, че също си имал много работа. Да чуем. Добре, господарю. Повече или по-малко приключихме с крилата на Вечния дом. Сухи са, основите са възстановени, работните ми групи почистват. Има някои оплаквания. Че в пето крило духало, но строго казано, това не е мой проблем. Защо пък ще духа, Бък? Вероятно е свързано с методите на укрепване, които приложих, но те не го знаят. И защо заради твоите методи на укрепване трябва да духа? Бък, дали не долавям в думите ти известно притеснение? Притеснение ли, господарю? Ни най-малко. Държиш ли да чуеш подробности по въпроса? След като го поставяш така, вероятно не. Та само с това ли се занимава вчера? Освен това, бях тук-там, поразрових всички слухове из града да видя дали ще мога да измъкна някоя истина. Съответно, съм съставил списък с факти. Списък. Чудесно. Обичам списъците. Те са толкова. Подредени. Прав си, господарю, да продължи ли? Значи, северната граница вече е в ръцете на Тайст Едор, както и всички крайбрежни градове, вероятно чак до Стари Джедур. Смята се, че флотилиите на Едур са в Астърско море, срещу Лент и следователно оттатък залива Джедри. От това следва да се заключи, че възнамеряват да отплават нагоре по река Ледер, вероятно с цел да се съединят с сухопътните войски. Ясно е, че Тайст Едур настъпват към Ледерас и възнамеряват да го завладеят и да вземат трона. Дали това ще доведе до капитулацията на цялото кралство, предстои да се разбере. Лично аз мисля, че ще доведе. Колкото до протекторатите, те само ще се поизнервят малко. Обратното би било самоубийствено. Щом казваш? Е, толкова ли са му гъщи тези тайст, Едор? Слугата прокара пръсти през уредялата си коса и хвърли поглед към телохранителя, който стоеше мълчалив, както винаги, до таванския капак. За това също има безброй слухове, господарю. Бих рискувал със следните наблюдения, свързани с Тайст Едор. Новият им император владее ужасна сила, но магията на Едор не идва от традиционните им източници. Не от Куралт е Мурлан, въпреки че той си остава в арсенала им. В битките до този момент са много разточителни в използването на духове Сенки и на демони Кенил Ра, като и едните и другите участват с голяма неохота. Куралт какво? Кенил кой? Впрочем, кой ги шепне всички тези слухове. А, това ме води до третата ми група наблюдения. Свързана с мъртвите. Смъртвите. Естествено. С кого други го? Продължи, моля. Този субконтинент, областта от земите на Тайст Едор до севера, Блорус и Улда, Ан на и Дисент и Далибан Либан на юг е доста особен район, господарю, и е бил такъв от Хеме, най-ранни времена. В него няма а, пътища. За мъртвите искам да кажа. За духовете им. Не те разбирам съвсем, бък казате Хол, стана от се креват и закрачи по покрива. Погледът на телохранителя го проследи. Мъртвите са си мъртви. Призраците се мотаят, защото няма къде да идат, а и без друго не са много склонни да обикалят насам натам да разглеждат забележителности. За какви пътища ми говориш? Към онова, което може да се нарече крепостта на мъртвите. Няма никаква крепост на мъртвите. И такмо това е толкова. Необичайно би трябвало да има. От край време. Обитателите на Коланс, например, включват в пантеона си някой си господар на смърта. Нещо подобно се наблюдава и в кралството Болкандо. Кралството Болкандо. Бък, никой нищо не знае за кралство Болкандо. Нито иска да знае. Започваш да ме тревожиш с широтата на знанията си драги. Освен ако не си измисляш всичко това, разбира се. Точно така, господарю. Да продължа. Нямаше никаква крепост на мъртвите. Някога е съществувала. В смисъл, първоначалната колода на плочките на крепостите от Първата империя е съдържала такава както и много други крепости, всички от които една по една са били премахвани. Наистина щеше да е хубаво, ако някой схолар бе насочил вниманието си към това странно съкръщаване. Ходът на времето би трябвало да осложнява една култура, не да я опростява, освен ако някакъв ужасен срив не е предизвикал опадък, но единствената травма, преживяна от ледър, е свързана с падането на Първата империя и последвалата изолация на тези колонии. По онова време е имало известен опадък, довел до краткотраен период на независими градове държави. А след това са дошли войните с племената на югоисток от Крин и сатавистичните андийски останки в Блороус. Но всичко това не е било смущаващо за културата. Вероятно, защото кръпостта на мъртвите не е могла да се изяви тук. Тъй или иначе, затварянето на пътищата за мъртвите вече е било факт, замръзнал в самата почва на тази религия. Още по-лошото е, че всичко е станало случайно. Почакай, бък! Вече наистина имам няколко уместни въпроса. Въпросите ти винаги са уместни, господарю. Знам, но тези са особено уместни. Повече от обикновено ли? Да не би да намекваш, че обичайната ми уместност е по-малко уместна, бък? Разбира се, че не, господарю. Та докъде бях стигнал? О, да, случайното обстоятелство. В по-ранните текстове, о нези, които са дошли след Дериите от първата империя, се среща упоменаване за някаква раса, наречена Джагът. Хайде бе! Говориш на човек, чиято глава е пълна до пръсване с класическо образование, Бък. Никога не съм чувал за тези джагът. Е, споменати са веднъж, макар и не точно с името им. Ха, знаех си. Не се опитвай да ми въртиш номера. Прощавай, господарю. Тай или иначе, казано най-точно, джагът са представени от онези грубовати и доста стилизирани изображения, които се виждат по плочките на крепостта на лед. Оние приличащи на жаби дребосъци, оцеляла е само зелената кожа, уви. В действителност джагът са били доста високи и ни най-малко не са приличили на жаби. Работата е, че те проявяват магията си след и студ. До ден днеше е необичайно да се смята, че в природата има само четири основни елемента въздух, земя, огън и вода. Абсолютна глупост, разбира се. Разбира се. Освен тях има също така светлина, мрак, сянка, живот, смърт и лед. Би могло да има и повече, но да не издребняваме. Това, на което наблягам, господарю, е, че преди много време джагът са направили нещо на тази земя. Запечатали са я, образно казано. С помощта на особен вид магия. Последиците са оказали дълбоки. Задръстили са пътищата на мъртвите с сняг като планински проход зиме. Нещо такова, да. И за това мъртвите се шляят в ледер. Призраци, Сенки и хора като Шурк, Хелале и Кетъл. Точно така. Но всичко това се променя. Техо спря и го изгледа. Тъй ли? Уви, да, господарю. Магията се. Топи. Появява се крепост на мъртвите. Нещата се разплитат. Бързо. Значи ли това, че Шурк е в беда? Не. Подозирам, че проклятието над нея ще си остане. Но първоначалната сила на това проклятие проистича преди всичко от това, че крепостта не е съществувала. Добре. Всичко се разплита. Да си навестявал Кетъл напоследък. Интересно, че попита. Господарю, защото тъкму в участъка на мъртвата вече кула Азат се появява крепостта на мъртвите. От това човек би могъл да заключи, че Кетъл по някакъв начин е свързана с цялото събитие, но не е. Всъщност тя вече не е мъртва. В смисъл не е толкова мъртва, колкото беше. Вече е ясно, че нейното предназначение е друго. Както знаеш, от гробниците излиза нещо неприятно. Какъв е онзи пушек? Ей там. Бък примижа. Поредният бунт, според мен. В квартала на бирниците. Е, те са малко понаплашени, откакто призраците се изсипаха в данъчното хранилище. А и данъчните са доста объркани от всичките тия лоши новини от север. Дори съм изненадан, че става чак сега. Чу се звън на камбани, хората от градския гарнизон около неспокойния район вече реагираха. Няма да продължи много, предсказа Бък. Да, но ми напомни нещо. Мисля, че е крайно време да каже на Шант, Хеджун и Рисарх да се махат. Няма ли да недоволстват? По-малко, отколкото може да се очаква. Градът е изнервен. Малкото останали все още неледерии са подложени на турмоз и не просто от граждани. Властите показват расистката си същност с всички тези подозрения и готовност да потъпчат трудно спечелени права. Доказателство, че дадените преди време свободи на неледерийските народи са породени както от патернализъм, така и от самообслужваща поза на добродушен господар. Каквото е дадено, се отнема просто ей така. Вярно, бък. Как смяташ, дали е така, защото в човешката си същина не сме нищо повече от лъжци и измамници? Вероятно. Без никаква надежда, че все някога ще надмогнем в родената си лошотия. Трудно е да се каже. Как сме се оправили до сега, това не е честно. Добре де, съвсем честно си е. Но не вещая нищо добро, нали? Малко неща вещаят добро, господарю. Хеме, доста мрачно. Не е много типично за теб, бък. Уви, боя се, че тайст Едур няма да са по-добри. Парите са отрова в края на краищата. Заразяват поголовно. Подозира го въздъх на Техо. Явно сега не е моментът за унищожаването на економиката. И така, и иначе си прав, господарю. Разбира се, че съм прав. Освен това, изглежда, се налага, поне за сега, да не правим нищо. За нищо. До тук гилдията на ловците на плъхове свърши чудесна работа. Там не се налага да оправяме нищо. Знам подробностите кой какво дължи от данъчното хранилище Шант се справи с доставянето на тази информация с впечатляваща лекота. Знаем ужасното състояние на кралската хазна. На теб поне ти платиха за работата по вечния дом, нали? Едва вчера, господарю. Чудесно. Е, това беше наистина изморително. Мисля да си полегна. Добра идея, господарю. В края на крайщата този покрив сега е, може би, най-безопасното място в Ледерас. Спор няма. Най-добре си останете тук. А ти, бък, мисля да се поразходя. Да посъбереш още някой и друг слух. Нещо такова, господарю. Пази се, Бък. Изграда обикалят мобилизационни патрули. Много са настървени. Точно от това се чудех, господарю. Никой ли не те е посетил? А, дойдоха. Но нашият мълчалив телохранител ги отпрати. Каза ли нещо? Не, само ги погледна, мисля изнизаха се набързо. Впечатляващо. Колкото до мен, господарю, имам си начини да се направя неапетитен. Колкото и да са настървени събирачите на набори. Винаги си бил неапетитен, вярно отвърна хол, докато полягаше предпазливо на кревата. Дори бълхите те отбягват. Това е една от вечните загадки. Бък, която толкова те привързва към мен? Или я е привързваме към теб? Мислят, че е първото, господарю. О, не. Ти не ме харесваш. Да го разбера след толкова време. Само коментирах употребата на подходящата фраза от твоя страна в контекста на изявлението ти и чувството, което вероятно пожела да изразиш. Разбира се, че те харесвам, господарю. Как бих могъл да не те харесвам? Тук си прав, бък. Както и да е, сега ще поспя, тъй че ако не ти трябвам за нещо друго. Добре, господарю. Торудъл Бризат се беше облегнал на една от колоните пред тронната зала. Брис му кимна и тък му да го подмине, когато първият консорт на кралицата му махна с ръка. Финадът се поколеба за миг, после спря. Турудъл се усмихна. Успокойте се. Вече не съм толкова опасен, колкото бях, Бризбедикт. Ако изобщо съм бил опасен. Първи консорт. Моля, позволете ми да изразя съчувствието си. Благодаря, прекъсна го Турудъл. Не е необходимо. Принцът не беше единственият безразсъден член на кралската фамилия. Скъпата ми кралица беше, редно е да напомним, в първата редица личности, изкусени от тази война срещу тайст Едор. А и арогантното и обкръжение в края на краищата. Вие не бяхте ли в обкръжението й, първи консорт. Бризат се усмихна широко. Бризбедикт толкова много неща в живота ми тук, в този дворец могат да се характеризират като изпълняване ролята на обективен наблюдател на държавните дела и домашните напрежения, от които, трябва да се каже, зависи успехът ми. По-скоро зависеше. В това отношение не съм по-различен от своята конкурентка, първата конкубинка. В края на крайщата двамата присъстваме тук като символи. И за това се държахме като такива. А сега се оказвате без роля, каза Брис. Сега се оказвам още по-обективен като наблюдател, отколкото бях, Финат. С цел. Е, точно това е въпросът, нали? Без цел. Никаква. Бях забравил какво е да изпитваш такава свобода. Разбирате, че Тайст Едур ще завладеят кралството, нали? преди силите ни бяха разделени, първи консорт. Както и техните, финат. Бриз го изгледа и се зачуди какво е странното у него, това смътно излъчвано безразличие и още. Какво? Тя защо искаше тази война? Торудъл Бризат. Първият консорт свира не. Ледарийският мотив беше, е винаги ще бъде само един обогатяване. Завоеванието като възможност. Възможността като подкана. Подканата като справедлива претенция. Справедливата претенция като нещо предопределено, като съдба. Нещо мрачно се прокрадна в погледа му. Съдбата като победа, победата като завоевание, завоеванието като обогатяване. Но никъде в тази съвършена схема няма да намерите идеята за поражение. Всички поражения са временни, грешка в детайла. Поправете детайла и следващия път победата ще е спечелена. Докато не възникне ситуация, при която няма втора възможност. А бъдещите схолари ще отделят всеки миг от тези дни, ще попълнят списъците си с детайли. Подробностите, от които е невъзможно да възникне нито едно обобщение, заплашващо основните възгледи. Изящна парадигма, наистина, съвършеният механизъм, гарантиращ упоритото оцеляване на цяла гмеж от ужасни, брутални убеждения. Изглежда, наистина сте постигнали обективност. Торудал Бризат. Знаете ли как е рухнала първата империя, Бризбедикт, Нямам предвид ревизираните версии, на които възпитателите учат всяко дете. Имам предвид истината. Нашите предци сами са отприщили собственото си унищожение. Благодарение на един ритуал, който се оказал необоздаем, цивилизацията се е разпаднала. Разбира се, в нашата версия о нези, които след това са дошли да почистят, са превърнати в агресорите, външната сила нанесла такова унищожение, че да заличи Първата империя от лицето на света. И още една истина. Нашите колонии тук не са били неуязвими за въздействието на този отприщил се ритуал. Макар да сме успели да изтласкаме заплахата, доколкото сме могли в ледените пустини. Където сме се надявали, че кучите синове ще измрът. Но не са измрели, Уви! И сега те се връщат, Бризбедикт. Куи? Тайст Едур. С тях нямаме нищо общо, Туродал. Не Тайст Едур, макар че много от тяхната история, техният път на магията, в частност е свързано с поредицата бедствия, стоварили се върху Първата империя. Не, Финат говоря за техните съюзници, диваците от ледените пустини. Джеките. Интересна история, каза Брис. Но се боя, че не схващам важността й. Предлагам обяснение, каза първият консорт, отдръпна се от колоната и тръгна към изхода. За какво? Турудъл отвърна, без да се обръща. За скорошния край на моята обективност, финат. Морохневат наближи портата и забави плувналия си в пяна кон. Това, което доскоро представляваше непроходима бъркотия от колиби и съборетини от двете страни на издигнатия над терена път, беше разчистено и на негово място беше останала само кал, чирепи от счупени грънци и дървени парчети. От неизброимите бедняшки постройки бяха останали само петна по крепостните стени, по които се бяха подпирали, за да не се срутят. През последните няколко левги тълпите беженци на пътя бяха уредели. Моров беше видял сред тях дезертьори и едва бе надвил изкушението да въздаде на страхливците правосъдие на място, но за това щеше да се намери време по-късно. Крилата на портата бяха отворени и на стража пред тях стоеше отделение от батальона на търговците. Морох дръпна юздите на коня си и каза. До вечерта този път ще е пълен с хора. Ще ви трябват поне още четири отделения да се справите. Сержантът го изгледа намръщено и израмжа. А ти кой си в името на блудния? Първият дезертьор и сумтя един от войниците. Униформата на Морох беше покрита с прах и засъхнали петна кръв. Беше брадясъл с разрошена мръсна коса. И все пак зяпна сержанта, изненадан, че не го е познал. След това изръмжа. Дезертьори ще има, да. Тях ще ги отделите, както и всички беженци на възраст за мобилизиране. Сержант, аз съм Финат Морох Неват. Водих оцелелите от, от Високи форт до цитадела Бранс, където бяхме прикрепени към батальона на занедчиите. Сега отивам да докладвам напреда. Уважението, с което го удостоиха, след като се представи, го задоволи. Сержантът отдаде чест и попита. Значи е вярно, сър. Принцът и кралицата са пленници на Едор. Чудо е, че изобщо оцеляха, сержант. За миг лицето на сержанта се стегна в странна физиономия. Той бързо опита да я прикрие, но Морол го разбра. Защо не падна в бой, за да ги защитиш, Финат? Избягал си, като всички други. Ще ги отървем, Сър каза сержантът. Повикайте подкрепление нареди Морух и отново пришпори коня. Прави сте. Трябваше да умра. Но вие не бяхте там, нали? Подкара втръскам града. Майстор Ормли и главен следовател ракет седяха на стъпалата на гилдията на ловците на плъхове и си подаваха бутилка вино. Намръщиха се, когато Бък се приближи и застана пред тях. Всичко знаем за тебе, каза Ракет и се подсмихна, но не добави нищо повече. Е, това ме успокоява, отвърна Бък. Какво много чухте от агентите си от окупираните градове? И трябва да ти разкрием информацията си, само защото питаш. Виж го ти. И сумтя Ормли. Не виждам защо не. Прав е кучият му син, каза Ракет. Майсторът я погледна невярващо. Как ще е прав? Не е прав. Страхта е от тях, нали? От Техол и слугата му и от двамата. Не ставай глупав. Това е в договора, Ормли. Разменяме информация. Добре. Но този какво разменя? Нищо. Чакащия. Е. Какво чака? Това искам да знам. Пиан си. Нищо не сте чули, каза Бък. Разбира се, че сме чули. Сопна се Ормли. Там цари мир. Диокеаните са отворени. Парите се въртят, крайморските улици не са блокирани. Гарнизоните. Разоръжени. Включително местната градска стража. Цялата защита и поддържането на реда се прави от едорите. Празните имения са заети от фамилии Едур, тези племена си имат някаква благородна каста. Не е толкова различно в края на краищата. Интересно. И никаква съпротива Проклетите им призраци са навсякъде. Даже плъховете не смеят да се бунтуват. А колко близо до ледарас са войските им? Това не знаем. На няколко дни, вероятно. В провинцията на север от тук положението е доста объркано. Повече не отговарям на въпроси и толкова. Ормли дръпна бутилката от ръцете на ракет и отпи. Бък се огледа. Улицата беше пуста. Нещо ми понамирисва. Знаем, каза ракет. Тишината се проточи. Бък се почеса по врата, обърна се и си тръгна. След малко се приближи до кулата на Азата. Тък му се канеше да мине през улицата, когато от близката пресечка се появи някакъв мъж. Изненадан съм, че те виждам тук, каза мъжът, щом се приближи до слугата. Но изненадата беше мимолетна. Като си помисля, къде другаде може да си. Чудех се дали ще се разбудиш най-сетне и сумтя Бък. И дали изобщо. По-добре късно, отколкото никога. Дошъл си да подбутнеш малко. Може и така да се каже. А ти? Ами, зависи. От. От теб всъщност. О, аз само минавам. Бъг го изгледа, после кривна глава и попита. Интересно до каква степен си забъркан в цялата тази каша. Подклаждането на алчността на кралицата, отчуждаването на принца от баща му. Да не би идеята за седмото затваряне просто да те забавлявала. Само наблюдавах. Мъжът свира мене. Човешката природа е виновна, както винаги. Това бреме не искам да го приема, особено от теб. Добре. Но ето, че си тук и се каниш да играеш много по-активна роля. Стара история едно ново гостуване на талан има се последното, което ми се ще да видя. Бък помълча замислено, после кимна. Глутницата. Разбирам. Никога не съм те харесвал много, но за жалост този път трябва да се съглася с теб. Това ми стопли сърцето. Толкова меката ми присъдали. Би трябвало. Мъжът се усмихна, махна небрежно с ръка и го подмина. Проблемът с боговете, помисли Бък, бе в това, че накрая все се оказваше, че вярващите ги влачат. Натам, накъдето на вървят. Този специално отдавна беше забравен навсякъде другаде. Изчезнал като самите крепости. Тъй. Талан имас, глутницата и идването на чхеките. Поклонниците са утейкан на древния бог и от възможното възкресение на този древен култ, вероятно завръщане на Талан и Мъс, за да се премахне безумието. Какво тогава го беше подтикнало да се задейства точно сега? Точно в този момент. Отговорът дойде сам и бък се усмихна криво. Нарича се вина. Издранча метал и Техол Бедикт се събуди. Надигна се стреснато и се огледа. Денят вече преваляше. Почукването се повтори, той завъртя глава и видятел охранителя си беше извадил оръжието си и стоеше на ръба на покрива от към задната уличка. Махна му мълчаливо. Техол се смъкна предпазливо от еднокракия креват и пристъпи на пръсти. В уличката пълзеше някаква фигура, покрита с нещо като отцапано зебло. Напредваше бавно, но упорито към мъгъла. Признавам, че е любопитно, каза Техол. Но дали е достатъчно, за да бъда събуден? Имам известни съмнения по въпроса. В края на краищата този град е пълен с пълзящи неща, нали? В обичайен ден искам да кажа. Все едно, ето още едно, тъй че може би ще е забавно да проследим тягостния му път. Нещото стигна до ъгъла и зави. Двамата го проследиха с очи. По край стената, после в прохода, водещ към входа на къщата на Техо. О, идва ни на гости. Ще предлага нещо, но не съм сигурен дали го искам. Изправени сме пред затруднение, приятел. Знаеш колко не обичам да бъда груб. Но пък ако иска да пробута някоя ужасна болест. Онова долу стигна до вратата и се шмугна вътре. Телохранителят отиде до капака и се наведе. След малко Техол го последва. Надникна и чу познат глас. Техол. Слез. Шурк нещото му махна с ръка. Ти по-добре изчакай тук, каза Техол на телохранителя си. Мисля, че иска да останем насаме. Можеш да държиш от тук входа по токо, нали? Чудесно! Радвам се, че се разбрахме. И заслиза по стълбата. Имам проблем, каза Шурк, щом той стъпи на пода. Ще направя за теб всичко, което мога, Шурк. Знаеш ли, че имаш някакъв шип тука на челото? Точно това ми е проблемът, идиот си идиот. Аха. Искаш ли да ти го извадя? Не. Няма да е по-лошо, отколкото ако го оставим. Решението не е толкова просто, колкото изглежда Техол Бедикт нещо го задържа. Сигурна ли си? Шурк не отвърна. Да не се е изкривило, припряно добави той. Стига чак до тила ми. Може да има контра. Защо просто не го избутаме да излезе? И тилът ми да стане на парчета. Единствената друга възможност, която ми хрумва, Шурк, е да го издърпаме малко, да го срежем с трион и да го бутнем обратно. Вярно, ще ти остане дупка, но можеш да си вържеш кърпа или шал, докато намерим селуш. Не е зле. Но ако започне да дрънка в главата ми, а и кърпите са ужасно старомодни, ще си умра, ако се покажа така пред хора. Селуш ще намери решение, Шурк. Някоя запушалка с диамант или кожена кръпка на дубката. Запушалка с диамант. Интересно. Ще въведеш нова мода. Мислиш ли, че на облала ще му хареса Техол? Тапа с диамант. Разбира се, че ще му хареса. Колкото до дрънкането, виж, това определено е проблем. Но ти явно не използваш мозъка си. В смисъл, веществото, дето е вътре. Душата ти просто използва тялото, нали? Някакво чувство за близост, вероятно. Предвид това, наистина можем просто да го издърпаме. Не. Идеята с отрязването ми харесва. И диамантената запушалка. Добре изглежда. Можеш ли да доведеш Целуш? Веднага ли? Е, колкото може по-скоро. Не ми се иска да обикалям така. Кажи, че ще си платя за неудобствата. Ще се опитам. Излишно е да ти казвам, че се чувствам ужасно. Разбирам те, Шурк. И искам облава. Веднага. Разбирам. Не разбираш. Искам го веднага. Но това е невъзможно. Тъй, че ще трябва да се примиря с теб. С мен. Олеле, хапе ли? Има само един начин да разбереш. Техол бедикт. Свали ги тези тъпи дрехи. Стига да не ми извадиш окото. Не ме карай да. Добре. Ще внимавам. Обещавам. Обикновено не го правя това със служителите си. Особено с умрели. Просто ти казвам. Разбирам. Но не мога да търпя вече. Ясно ли ти е? Знам. Но е малко. А, страшничко. Ти си хубава и всичко останало. Искам да кажа, Селуш се справи идеално най-добрата и работа до сега, обаче. А знаеш ли аз как се чувствам, Техол? Блудният ми е свидетел, все пак не си облала. За жалост. Общаде. Хайде, смъквай дрехите. Все едно, сигурна съм, че няма да трае дълго. Улицата беше почти пуста и Морохнават успя да стигне бързо до Стария дворец. Конят му сигурно така и нямаше да може да се възстанови напълно след дългия изнорителен път от високи форт. Беше чул, че в двореца има конегледач от Блуроуз, можел да изцерява коне. Ако му останеше време, можеше и да го потърси. Някой излезе на улицата пред него. Морох го позна и дръпна юздите. Торудъл Бризат. Финат. Едва ви познах. Не сте единственият, първи консорт. Тръгнал съм да докладвам напреда. Ще я намерите в тронната зала. Финат, може би скоро ще ми потребвате. Морох се намръщи. За какво? Бризат се усмихна. В частност, заради дарбата ви смеча. Кого искате да убия? Някой разгневен съпруг или ядоса на съпруга. Мисля, че Джерон Еберикт ще ви е по-полезен за такива неща. Да да беше толкова просто. Финат. В идеалния случай щях да се обърна към Бриз Бедикт, но него го чакат други задачи. Мен също. Преда ще ви зачисли към охраната на Кралския двор и това е работа на Кралския защитник. Да? Което означава, че ще разполагате със свободно време. Морох се намръщи още повече. Възнамерявам да придружа преда, когато тръгне на бой първи консорт. Турудъл въздъхна вече не разчитат на вас, финат. Не успяхте да опазите принца и кралицата. Щеше да е за предпочитане, ако бяхте загинали в сражението при високи форт. Ранен бях. Откъснат от поверениците ми. Не можах дори да ги намеря, когато се разгори битката. Трагично, финат. Но всяко зло за добро. Това, което ви предлагам, е възможност за изкупление такова, че името ви да бъде увековечено в историята. Сигурен съм, че ничие друго предложение не може да се сравни с моето морохневат. Финадът го изгледа мълчаливо. Турудъл винаги го караше да настръхва. Твърде хлъзгав беше на парфюмиран. Прекалено удоволен а сега повече от всякога. Нищо не можете да ми предложите. Финат, искам да убиете един бог. Морох сви презрително усни. Турудъл Бризат се усмихна. Богът на жхеките, Финат? Къде можете да намерите този бог ли? Ами тук, в града. Чака да дойдат неговите поклонници диваци. Откъде знаете? Убийте Бога, морох Неват, и Тайст Едор ще загубят съюзниците си. Ще поговорим за това друг път из Рамжа Неват. Трябва да тръгвам. Разбира се, между другото имате съчувствието ми. Зная, че не сте могли нищо да направите, за да спасите Квилас или Джанал. Спестете си съчувствията, Първи консорт. Морохрязко подкара коня и турудъл бризат трябваше да се дръпне, за да не го стъпче. Кетъл се бе присвила пред вратата на кулата. Трепереше, опряла брадичка на коленете си и с наведена глава. Дете Върви си Бък клекна до нея. Много ли е зле? Гладна съм. Боли ме корем. Охапаното щипе. Значи си жива. Тя кимна. А ти се ще да си умряла. Главичката й кимна отново. Трябва да ти намерим някакви дрехи. Храна и вода. Трябва да ти намерим подслон. Не можеш да стоиш повече тук. Трябва. Той се нуждае от помощта ми. Бък се изправи. Мисля да пообикуля. Не дей. Опасно е. Ще се оправя, дете. Не се тревожи за дядо си, Бък. После се връщам и двамата степ отиваме на долните пазари. Чак сега тя вдигна глава и го погледна. Очите й бяха зачервени очи на 100 години. Нямам пари. И аз каза усмихнато бък. Но много хора ми дължат. Остави я и закрачи из двора. Земята под сандалите му беше гореща. Повечето насекоми бяха измрели или се бяха превърнали в пеперуди и бяха излетели, че рубките им пръщяха под стъпалата му. Криви корени се бяха показали над повърхността, нацепени и улющени мяркаха се зацапани с влажна пръст, кости, парчета от череп, дълги кокали и тук там грамадни прешлени. Накъдето и да се обърнаше останки от порутени гробни могили. Толкова история се беше загубила, унищожена под тази димяща земя. И толкова по-добре, след като повечето от тази история бе неприятна. За жалост бяха останали няколко стари кошмара. Най-лошите всъщност. А един от тях се беше заклел да помага. Срещу другите. Положението не обещаваше нищо добро. Странник е дошъл при нас. Той спря и се намръщи. Кой говори? Братята ми те приветстват. Аз те приветствам. Приближи се. Подай си ръката, изтеглени навън. Наградата ти ще е вечна, както и съжалението. Не. Не мога да ти се подчиня, тоблакай. Преминал си границата, страннико. Много е късно. С твоята помощ ние ще. Внезапен прилив на сила на хлуф ума на бък опита се да го овладее. И се отдръпна. Не! Ти не! Не се приближавай. Съжалявам, че се оказах толкова неапетитен. Махай се! Теб и братята ти ви чака бой, каза Бък. Знаете го, нали? Не можем да бъдем победени. Ох, колко често се изричат тези думи! Колко от твоите братя-затворници са казвали същото в един или друг миг? Вечната заблуда. Това не е твоя грижа? Прав си, не е. Но съм длъжен да предупредя детето, Кетъл, не бива да пострада. Тя не е нищо за нас. Хубаво. Гледайте да си остане така внимавай с заплахите. Не разбираш, а нападнете ли детето, онзи, който се крие в него, ще се пробуди. И ще ви унищожи вас, а сигурно и всички други, просто за всеки случай. Кой се крие в детето? Името му ли? Не знам. Но е Форкрула Сейл. Лъжеш, Слугата свира мене, обърна се и тръгна обратно към кетъл. Все още имаше време за пазаруване. Крал Есгара Дисканар седеше на трона си с кован и блед като сив мрамор и гледаше първия внух Нифадас изпод притворените си клепачи. Сцената беше достойна за четката на художник, реши Брис. Изпълнена с тежест, с тъмни наситени цветове, неизбежният трагичен разгром. Всичко тук, в този замръзнал миг. Часът преди седмото затваряне, в навечерието на великото затваряне, можеше да я нарече художникът с тихо задоволство от многозначността в заглавието. Но нямаше художник, нямаше го хищния лешоят с пламналите очи и тракащия клюн, клекнал над клатещите се устои на цивилизацията. Публиката се състоеше само от бриз, Първата конкубинка Нисъл предълнутал Хебас и четирима от кралската гвардия. Слънцето се беше спуснало ниско и хвърляше мъртво бледи лъчи през цветните стъкла на купола, обагрили с зловещи цветове сноповете прашинки. Въздухът бе изпълнен с миризмата на пот и дим от горящите фенери. И това очаква моя народ най-сетне от Рони крал Езгара. Малките очи на първия внух примигаха. Ваше Величество, Войниците няма да се примирят с мисълта за нови властелини. Ще се сражават, за да ви защитят. До този момент не видях убедителни доказателства за това ни Фадас. На тази горчива забележка отговори преда. Ваше величество много бързо се разбра, че не можем да устоим срещу врага по традиционен начин при мощта на магията, с която боравят едорите тактически беше уместно да се оттеглим и да избегнем решителни сражения. Но вече сме притиснати до стената, преда. Имаме достатъчно време да се подготвим, правим го още отидването на първата част от цитаделата Бранс. Ваше Величество, никога до сега не сме разполагали с такава голяма армия на бойното поле. Над 2000 требушета, 1500 мангонели и 300 тройно заредени балисти. Прокопали сме ями, окопи и трапове. Маговете ни са изтъкали с ритуалите си защита над цялото бойно поле. Само помощните ни сили наброяват над 10 000. Необучено жертвено месо преда ужасно разхищение на поданици. Въоръжени ли са? Скопия и щитове ваше Величество. Изкожена броня! Кралят се отпусна на трона. Нифадас! Още ли няма никаква вест за съпругата и сина ми? Пратениците ни не се връщат, Ваше Величество! Какво иска той от тях? Трудно ми е да отговоря на това, призна първият евнух. Императорът на Тайст Едор е. Непредсказуем. Ваше Величество! Въпреки увереността на преда, вярвам, че ще е благоразумно да започнем да подготвяме временното ви преместване. Какво? Да напуснете Ледерас, Ваше Величество, на югоизток, може би? Не. Ваше. Нифадас, ако трябва да падам, ще е тук. Няма да причини разрушение на други градове защото присъствието ми ще предизвика тъкмо разрушение. Протекторатите ще си паднат сами, ако бъда свален от власт. Този император на Тайст Едор ще си получи империята. Колкото до мен, ако трябва да умра, ще е тук, на този трон. Или по-скоро на трона във вечния дом добави той стъжна усмивка. Последва тишина. После преда бавно се обърна към Брис. Той отвърна безстрастно на погледа й. Кралят бе заявил волята си. Ако умреше на своя трон, то неговият защитник по необходимост вече щеше да е мъртъв. Друг път до Езгара Дисканар не съществуваше в края на краищата. Намеренията ми са да не се стигне до ситуацията, която описвате, Ваше Величество заяви Нутъл. Едор ще бъдат отблъснати. Разбити и съкрушени. Щом казвате, отвърна кралят. За Брис тези съображения не бяха нови. Още след първите поражения на Север, беше мислил за последната си битка пред своя крал. Коридорът, водещ към тронната зала във Вечния дом, беше сравнително тесен с четирима от най-добрите си гвардейци, щеше да може да го задържи за известно време. Но без подкрепление смъртта му щеше да е неизбежна. Най-неприятната мисъл обаче бе възможността да загине от магия. Срещу нея нямаше никаква защита. Потъването, привидно поне на цеда в дълбините на лудостта, бе най-жестокият удар от всички. Ако врагът стигнаше до двореца, загубата на Курокан щеше да е решаваща. Брис искаше да загине доблесно, но беше оставен без избор и това го глождаше. Вратите зад него се отвориха. Той се обърна и видя един гвардеец. Сега пък какво има? попита кралят. Финат Джерон Еберикт, Милорд, обяви гвардеецът. Да влезе. Еберикт прекрачи прага и се поклони. Ваше величество, Извинявам се за късното си пристигане. Имах домашни проблеми, за които трябваше да се погрижа. По-важни от явяването пред вашия крали, Финат. Ваше Величество, в мое отсъствие са проникнали в имението ми. Тази вест ме натъжава. Значителна част от богатството ми е открадната, Ваше Величество. Безразсъдност, Джерон. Никак не е разумно да държите парите си на едно място. Мерките ми за сигурност бяха изключителни. Но недостатъчни явно. Имате ли някакви догадки за наглия крадец? Очите на Джеро Неберикт за миг пробягаха към Брис. Имам, Ваше Величество. Обеден съм, че скоро ще си възстановя загубите. Вярвам, че въпросният такт няма да се окаже прекалено кървав. Обеден съм, Ваше Величество. И в каква степен това ще затрудни изпълнението на задълженията Ви тук в двореца, Финат? В, в никаква Ваше Величество. В състояние съм да продължа командването на честа си. Добре. Хората Ви в момента са заети с потушаването на бунтове нали? Смятам да сложа край на тези бунтове, Ваше Величество. До тази вечер ще имате мир в Ледарас. Разполагате с малко време, Джерон. Тръгвайте, но внимавайте. Не искам никакви касапници. Разбира се, Ваше Величество. Джерон Еберик се поклони още веднъж, отдаде чест на преда и напусна. Вратите се затръшнаха. Езгара се обърна към Брис. Подгответе 200 от войниците си за разчистващи групи. До 12-та камбана тази нощ очаквайте поне една касапница. Веднага, ваше. Още не. Защо ви погледна Джерон, когато го попитах за Крадеца, обрал имението му? Не знам, ваше величество и аз се зачудих. Надявам се, че живеещият ви в града брат не е паднал още по ниско Не вярвам, защото Джерон Еберикт е опасен враг. Брис само кимна. Ваше величество каза преда. Време е да се върна при армията си. Вървете! И нека блудния ви докосне с милостта си. След като Унутъл се поклони и тръгна към вратата, Брис се обърна към краля. Моля да освободите и мен, Ваше Величество. Вървете, защитник. След като дадете нареждания на хората си, се върнете. От сега нататък искам да сте близо до мен. Да, Ваше Величество. Унутъл Хебас беше спряла в коридора да го изчака. Той подозира Техол. Знам. Защо? Брис поклати глава. Няма да е зле да го предупредиш, Брис. Благодаря за загрижеността, преда. Тя се усмихна тъжно. Признавам, че изпитвам известна симпатия към Техол. Не знаех. Той има нужда от охрана. Вече я има преда. Братята Шеванкрат. Тя повдигна вежди. Тризнаците. Не съм ги виждала от доста време всъщност. Което означава, че си предвидил опасността от Джеро Небарикт. А това на свой ред предполага, че знаеш повече, отколкото разкри пред краля. Притеснението ми не беше свързано с Еберикт, преда. А, разбирам. Е, трябва да уведомиш братята да са още по-бдителни, тъй като на мен едва ли ще ми е възможно. Съгласен съм, преда. Тя го погледна за миг. Жалко, че няма да може да си с нас на бойното поле, Брис. И аз съжалявам, преда. Блудният дано да е с вас бих предпочела да е цеда, отвърна тя и добави. Извинявай. Знам, че ти беше приятел. Все още е каза Брис. Тя кимна и го остави. Ботушите й отекнаха по коридора. Брис се загледа след нея. Само след няколко дни, може би ще е мъртва. И аз също, Предателят стои в сенките на празния трон. Затова той е празен. Гаданието на плочките. Седа пару до Еридикт. Тълпите беженци ги бяха принудили да оставят главния път, но серен педак познаваше добре всички стари пътеки, лъкатушещи през околността, пътеките на пастирите, каменарски и дърварски пътища, пътечките на контрабандисти. В момента заобикаляха изоставена и обрасла с бурени варовикова кариера на север от Брус. Слънцето се спускаше зад дърветата в дясно. Аквиторът яздаше до мага Корло се обади. Мислех си. За магията, която използвате. Не бях чувала за чародейство, което отнема волята на жертвите си, което прониква в умовете им. Не съм изненадан и сумтя той. Тук, в тези затънтени земи, цялата магия е груба и грозна. Няма финес, липсва изтънченост в бораването с силите. В тази ваша страна повечето врати са затворени. Съмнявам се да е имало някакви нововъведения в науката за чародейството през последните 10 000 години. Благодаря за възхитителния коментар, Корло. Може би ще се опитате да обясните нещата на едно невежо лице, като мен. Той въздъхна. От къде да започна? От манипулирането на човешките умове. Мокра. Това е името на лабиринта. Хеме. Да се върнем по-назад. Какво е лабиринт? Дори и този отговор няма да е лесен. Път на магия Силите, които властват над цялото съществувание, имат различен облик. Което значи, че Различен облик Както са различни крепостите ли? Крепостите Той поклати глава. Да седите в фургон с квадратни колелета и да се хвалите колко гладко вози. Това са крепостите, Аквитор. Те са създадени в един отдавна изчезнал свят свят, в който силите са били по-груби, по-диви, стихийни. Виж, лабиринтите са добре напаснати. С това не ми помагате много, Корло. Магът се почеса по брадата. Проклети бълхи. Добре. Пътища на магия са специфичен облик. Сходни и противоположни сили. Нали? Противоположните сили се отблъскват, докато сходните се държат заедно, разбираш ли? Също като водата в една река, всичко тече в една посока. Вярно, има въртопи, вирове и прочие. Но всичко рано или късно продължава надолу. За тези въртопи ще говоря по-късно. Тъй, че лабиринтите са въпросните реки, само че не можеш да ги видиш. Течението е невидимо и това, което можеш да видиш, е само резултатът. Понаблюдавай тълпа, събрана на някой площад, и ще видиш как умовете на всички като чели се сливат в едно. Бунтове, публични екзекуции или боеве. Всичко това са податки за мокра. Те са това, което можеш да видиш. Но един мак, който е намерил път в лабиринта на мокра, може да проникне по-надълбоко в дълбините на тази вода. Всъщност, магът може да скочи в нея и да заплува с течението. Да намери причина и да излезе на място различно от онова, от което е започнал. Значи, когато казвате пътека, го разбирате в физически смисъл. Само ако предпочетеш да я използваш така. Но примерът с мокра не е добър в повечето случаи и причините не те довеждат до никъде. Защото е чародейство на ума, а умът е много по-ограничен, отколкото си мислим. Да вземем Мина с това е друг лабиринт. Обликът му е свързан с сенки и иллюзия. Рожба е на тир, лабиринта на светлина. Отделни, но свързани. Отвориш ли лабиринта на Минас, можеш да пътуваш през Сенки. Невидимо и бързо почти колкото мисълта. А иллюзиите, виж, те показват родство с мокра, защото е вид манипулиране на ума или поне на възприятието, посредством умело преобразуване на светлина, сянка и мрак. Тайст Едор прилагат ли този минас? Попита Серен. Мемеме, ме, -ме не. Не бих казал. Техният лабиринт по принцип е недостъпен за човешките същества. Куралт е Мурлан. Той е сянка, но сянка по-скоро като крепост, отколкото като лабиринт. Освен това, Куралт е Мурлан е разбит. Накъсове. Тайст Едур могат да достигат само до един такъв фрагмент и нищо повече. Добре. Мокра, Минас и Тир. Други има ли? Много, момичето ми. Рашан, Рюс, Теннес, Гугла. Гугла. Тази дума използвате в проклятията си, нали? Да. Това е лабиринтът на смърт. Името на самия Бог. Но за лабиринтите има и нещо друго. Те могат да са селения, цели светове. Минеш ли през прага, можеш да се озовеш в земя с 10 луни в небето и звезди и съзвездия, които не си виждала никога преди. Места с две слънца. Или места, населени с духовете на мъртвите, макар че ако минеш през портите населението на гуглата, никога не се връщаш. Или не би трябвало по-точно. Все едно, магът намира лабиринт, подходящ за неговата или нейната натура, вроден афинитет, ако предпочиташ. И след достатъчно изучаване и упражнение откриваш начини да проникваш в него, да боравиш с силите, които са в него. Някои хора, разбира се, са родени с естествен талант, което означава, че не им се налага да се трудят толкова упорито. Значи вие прониквате в този мокра и това ви вкарва в умовете на други хора. До някъде. Възползвам се от наклонностите им. Размътвам водата един вид или я запълвам с плашещи сенки. Тялото на жертвата върши останалото. Тялото. Какво имате предвид? Да кажем, че вземеш две крави за клане. Едната от тях убиваш бързо, без дори да е разбрала какво я очаква. Другата, да речем, я повеждаш по пътека в място, изпълнено с миризмата на смърт, с рева на други умиращи животни от всички страни. Докато не разбере какво предстои, колкото и глупава да е, и се изпълва с ужас. Тогава я убиваш. Ако отрежеш по парче бут от всяко от двете животни, еднакъв ли ще е вкусът на месото? Нямам представа. Няма де. Да защото кръвта на оплашената крава се е напълнила с горчиви течности. Това произвежда страхът. Горчиви, отровни течности. Самото месо става нездравословно за ядене. Искам да кажа, че подвеждаш ума да реагира на невидими страхове, на необосновани вярвания и кръвта се замърсява, а това замърсяване усилва още повече страха, превръща вярването в увереност. Все едно, че кланицата за втората крава е била само иллюзия, докато в действителност е вървяла през тучно пасище. Точно така. Серен замълча и се загледа в гърба на яздещия напред лост. Добре каза след малко корло. А сега ми кажи какво всъщност целеше дете. Тя се поколеба. Корло, можеш ли да направиш нещо с спомените ми, Извърна очи. Можеш ли да ги премахнеш? Аха! Магът въздъхна. Сигурна ли си, че го искаш? Можеш ли? Мога да те направя сляпа и безчувствена към тях, но самата ти същност ще се измъчва от тази странна празнина. Все едно, че все си на ръба на разбирането, но така и не можеш да стигнеш до него. Би могло да те доведе до умо помрачение Аквитор. Освен това тялото помни. Ще реагираш на неща, които виждаш, помирисваш, усещаш вкуса им, а не знаеш защо. Ще те гризе. Цялата ти личност ще се промени. Правил си го, нали? Той кимна. След което подхвърли колебливо, има друга възможност, момиче. Каква? Не нараняват спомените, а квитор. Работата е в това, което изпитваш към тях. Сегашното ти, воюващо с тогавашното ти. По-добре не мога да го обясня. Разбирам. Е, мога да те накарам това, което изпитваш към тях, да е хеме, друго в смисъл. Да прекратиш войната, момиче. Какво ще изпитам, Курло? Мога да те накарам да го изплачеш. Всичко серен. Погледна я в очите. А щом стане това, ще се почувстваш по-добре. Не много по-добре, но доста. Освобождаваш го всичкото, но само веднъж. Обещавам. Има и предвид обаче, че в това пълно изплакване се крие риск. Може да се окаже точно толкова травмиращо, колкото самото изнасилване. Но няма да паднеш в капана на непрекъснатото му повтаряне. Облегчението пристрастява. Превръща се в натрапчиво поведение, едно от най-унищожителните. Започнеш ли да повтаряш упражнението в скърбене, то губи смисъла си, превръща се в рутина, във фалш, в игра на самозаблуда, на самооправдание. След което никога повече няма да можеш да надмогнеш нищо. Изглежда сложно, Корло. Така е. Спираш войната само с един изстрел и след това споменът не те кара да изпитваш нищо. Малко разкаяние може би. Същото, което изпитваш към всичките грешки които си оставила зад гърба си през целия си живот. Съжаление, но не самоосъждание, защото това е истинският ти враг. Нали? Част от тебе, която чувства, че по някакъв начин си го заслужила. Тя кимна. Не намери сили да проговори. Карате да изпитваш желание да се самонаказваш. Ново кимване. Корло повиши глас. Вречен, бихме могли да. Да отвърна той и вдигна ръка. Бойците спряха. Корло вече беше протегнал ръце, готов да й помогне да слезе от коня. И тя го изгледа сърдито. Вече го започна, нали? Не, момиче. Започна го ти самата: Помниш ли какво ти казах за вродения талант? Имаш го в изобилие. Никога не плаче отвърна тя, докато я повеждаше навътре в гората до пътя. Разбира се, този лабиринт е тук, в главата ти, и през повечето си живот си го манипулирала като върховен мак. Готова на всичко, за да продължиш напред, нали? Тя спря и погледна назад през рамо. Лоста гледаше към тях, едва видим сред дърветата. Не му обръщай внимание. Просто е притеснен, момиче. Няма да е тук, когато ти. Не! Да дойде с нас Аквитор: Ако започна да те бия по гърдите, може да ти щупя някое ребро, Корло. Той е по-здрав. Магът се ококори, после се усмихна. Вречен Стига си услушвал Лабиринтите Много по-късно на серен педак и хрумна, че те са нещо трудно определимо, но в същото време съвсем понятно. Сили на естеството, склонности и тежнения Обясненията на Корло я бяха просветлили до някъде за тези скрити сили, но до същинското откровение все пак я доведе знанието, спотеено в самата нея. В един опростен свят обикновено се разпознаваха четири елемента и нещата се оставяха до тук. Сякаш Вселената можеше да се ограничи до четири наблюдаеми и противопоставими прояви. Но Корло бе споменал и други и след като бе възприела този възглед, светът сякаш се разтвори, сякаш изведнъж се родиха нови цветове, цветове смайващи с ужасяващата си красота вече бе убедена, че времето е един такъв елемент. Отрязъкът съществуване между две събития, състоящ се от безброй други събития и всичко това в така, но в сложните съчетания от причина и следствие, всичко изложено като образи, извезани в огромен гублен, пресъздаващ последователност от сцени, които, след като човек можеше да се отдели и да ги погледне, се проявяваха като съществуващи. Всичко едновременно, в мига на настоящето. Беше възкресявала сцени. Горчиво самопризнание. Беше повтаряла сцени през по-голямата част от живота си. Беше наложила собствените си шаблони, лишени от нюанс, и беше гледала на собственото си отчаяние като на правомерна реакция, може би единствената правомерна реакция. Самозаблуда на разума почти свръхестествено осъзнаване на множеството възможни перспективи. И тъкмо това през цялото време беше капанът, магията, наречена скръп, демоните на самоосъждането, които беше прикамвала, които отново и отново се бяха появявали на този гоблен различни сцени, едни и същи хилещи се злобно лица. Разплитането на ритуала се оказа ужасяващо лесно, като издърпване на една единствена бримка от тъканта. Ако беше работа на Корло, то той трябваше да е проявил невероятна деликатност, защото усилието изглеждаше изцяло нейно. Самият той седеше срещу нея на поляната, на 30 крачки от пътя, с отпуснато и същевременно бдително изражение, и колкото и странно да беше, тя не е изпита срам, че плаче пред него. Лоста беше започнал да крачи нервно, но спря, когато бликнаха първите сълзи, и в един момент тя се озова в прегръдката му, притиснала лице до гърдите му. При други обстоятелства, ставащото сигурно щеше да и се стори противно. Скептикът в нея сигурно щеше да се надсмее като над някаква жалка хитрина, сякаш единствените искрени жестове са дребните, лишените от публика. Сякаш искреността е присъща единствено на самотата, защото да те гледат означава да се покажеш, а самопоказването по природа е фалшиво, защото буди очакване. След удивително краткото облегчение и последвалата го умора, когато наистина почувства душата си опразнена, спокойна и пуста, вече можеше да огледа онова, което беше останало без оковите на чувствата. Беше решила да храни вяра в Бурук Бледия, да вярва, защото беше лесно, че няма да се откаже от живота. Нали самата тя за нищо на света не би го направила? Отхвърлила беше доказателството, затъено във внезапно обзелата го лекота, в странното му вълнодумие с нея през онези последни няколко дни. Той вече беше взел решението си. Беше разбрал, че войната е неизбежна и бе поискал да заличи ролята си в предизвикването й. Да се откъсне точно от този гоблен. Но в собствената й самозаблуда имаше магия, в пътя към скръпта и разкаянието и ритуалът се бе оказал утешително близък и познат. От провала и проистичаше необходимостта да бъде наказана. Не беше предизвикала изнасилването сама. Никой със здрав разсъдък не би го направил. Но беше изтъкала сцената с целия и възможен ужас. Не всичко, което човек може да осъзнае за себе си, е приятно. И беше плакала заради собствените си грешки, заради слабостта си и човешките си несъвършенства. Пред двама свидетели, които несъмнено си имаха свои лични истории, свои причини да скърбят. Но вече бе свършило. Никаква полза нямаше да се повтаря повече точно този ритуал. Умората отстъпи на съня, а когато се събуди, беше утро. Отделението беше вдигнало лагер на поляната и всички все още спяха с изключение на лоста, който клечеше до малкото огнище и усърдно разпалваше тлеещия огън. Бяха я загърнали с одеяло. Утринният въздух беше прохладен и влажен. Серен се надигна, придърпа одеялото около раменете си, стана и отиде при до тлеещия огън. Той не вдигна очи. Аквитор, Отпочинахте ли си? Да, благодаря. Не знам дали трябва да се извиня. За какво? Чух някакви коне на юг от тук. Трябва да е Брус. Там има малък гарнизон. Брус град ли е? Село, израсло между каменни руини. Някога е било светилище за търтеналите макар че не са го построили те. Откъде знаете? Мащабите са твърде неприсъщи за търтеналите. Твърде малки. Твърде големи. Той вдигна очи, примижа и се изправи. Май е време да приготвя яденето. Странен командир сте каза с усмивка Серен. Готвите всяка закуска за войниците си. Винаги се будя първи, отвърна той и придърпа турбата с продукти. Тя седеше и го гледаше, замислена колко пъти е правил това. Колко поляни като тази, колко пъти е ставал първи сред хъркащите войници. Толкова далеч от всичко, което наподобява дом. По някакъв начин го разбираше. В празната крепост имаше две проявления, говорещи за характер като неговия. Пътник и скитник – стънката разлика на мотива между двата персонажа. Даде си сметка, че не е трудно да гледаш човек като вречение. Закашлен, магът Корло се измъкна от завивките и се дотътри до огъня. Къде е този чай? Почти е готов, отвърна лоста. Болиме главата, оплака се Корло. Става нещо. Чух конско цвилене преди малко, каза вреченият. Чаят е достатъчно сварен за мен, Сипи. Вреченият гребна с черпака и напълни подадената от Корло е некия на чаша. Серен забеляза, че ръката на мага трепери. Диадемата може да ни потрябва днес, сър. Уф! Не мислеш Да го избегнем, ако можем. Да. Диадемата ли? Попита Серен. Онази, с чиято помощ отворихте пътя до Трейд. Корлоя изгледа рязко и кимна. Но не за това. В нея са втакани и други ритуали. 40 всъщност. Този, който може да ни се наложи да използваме сега, ни ускорява. Прави ни по-бързи от обичайното. Но гледаме да го използваме колкото може по-рядко, защото ни оставя разтреперани и колкото повече го използваме, толкова по-лошо става. Затова ли треперите сега? Той погледна ръката си, после отпи от билковия чай. Не. Това е друго. Това, което става сега в Брус. Сигурно. Събуди другите, Корло каза Лоста. Аквитор, налага ли се да избегнем Брус? Трудно ще е. На изток има верига хълмове. Без добри пътеки през тях. Ако тръгнем натам, ще загубим ден-два. Да. Аз ще се погрижа за конете, каза след малко Серен. Вреченият кимна и каза. После ела да хапнеш. Слушам, сър. Усмивката, с която я отвърна, я зарадва, колкото и лека да беше. Навлязоха сред руините много преди да се покаже селото. Повечето бяха полузаровени в земята, издигаха се на гърбици и изпод влажния килим от листа. Стари корени стягаха камъка, но явно не бяха успели да разпукат странната скала. Издигнатите над терена улици оформяха безумна плетеница от пътища през леса, засипани с мъртви листа, но иначе неподвластни на разрухата. Щом стигнаха края на дърветата, Видяха на голото пространство пръснати куполни сгради и дървената стена на брус зад тях. Над нея се къдреше сив дим. Куполните сгради имаха официални входове, издадени напред с водести коридори с отвори, широки колкото беше височината им над три човешки боя. Дъхна гуглата и съска корло, щом ги видя. Пред тия дори гробниците на кътче малеса като джуджета. Не съм виждала такива гроб. Очна серен, но магът я прекъсна. В такъв случай съм изненадан, защото по тези земи има много останки. Били са нещо средно между гущери и дракони, ходели са на два крака. Много и остри зъби по пазарите в трейд се продават стари зъби и кокали. Някога къче инче мале са властвали над целия този континент, момиче. Много преди да дойдат хората. Все едно, Техните гробници са били подобни на тези, само че по-малки. О! За тях се смята, че са на Търтенал. В тях не е намирано нищо. Качайнче, мале така и не са имали възможност да ги използват. За това. Повечето от тях поне. Подкараха мълчаливо по край първата постройка и скоро видяха стотина войници и работници. Струпани пред селото. Като че ли разкопаваха малък и издължен хълм. Гробна могила. Конски впрягове теглеха каменни блокове от върха на могилата, а след тях връхлитаха копачи. Не бих искал да имам нищо общо с това, сър измърмори Курло. Спряха. Какво има вътре? попита Лоста. Нищо, което да има нещо общо с тези развалини. Поне така мисля. Това, че се изразявате така мъгляво, не ни помага много, подхвърли Серен. Добре, де! Исках да кажа, че ниските могили са на нещо друго. И погребването е било засукана работа. Много прегради. Вречен, в тази група има мак който ги развързва. Всичките. Почти. Оставил е една-две. Мисля, че иска да вържи онова, което е там. Забелязаха ни каза Серен. Към тях вече идваха конници, водеше ги офицер. Познаваш ли го? Попита я вреченият. Финатър ли да стулит? командва гарнизона на Брус. Лоста я погледна. И. Неприятен човек. Отрядът включваше 16 конници. Дръпнаха юздите и ерли да кимна на Серен. Аквитор. Познах ви отдалече. Откъде идвате? От Трейт. Дълъг път. Предполагам, че сте го напуснали, преди да падне. Тя не каза нищо. Финадът огледа бойците от Пурпурната гвардия и това, което видя, явно не му хареса. Идвате съвсем на време. Събираме набор. Те вече са мобилизирани, каза Серен. Като мой ескорт. Пътувам за Ледерас, за среща с краля да се намръщи. Безсмислено е, Аквитор. Той се е свил на трона си и трепери. А Цеда си е изгубил ума. Затова реших да обявя нашата независимост. И смятаме да се защитим срещу проклетите си вокожи. Смехът ти изригна внезапно и тя моментално съжали. Независимост ли, Финат? Село Брус и вие начело. Като какъв император може би? Вие сте влезли в територията ни, аквитор. А това означава, че вие и вашият ескорт сте ми подчинени. Радвам се, че виждам всички ви снаряжени, защото резервните ми оръжия са в недостиг. Вие не можете да ни мобилизирате финат на Меси лоста и ви съветвам да не го превръщате в проблем, иначе скоро ще се окажете с много по малобройна на войска. Арлида се озъби. Вие шестимата и аквитурът. Финат. Един от конниците в отряда подкара напред и дръпна юздите до Арлидас. Шкембест, космат, с малки очички и отцапано скал лице. Този там е мак и посочи корло както и ти, проклет нерекски мелес такъв сопна се финалът. Кажи му, обърна се Корло към другия мак. Името ти е Ерджер, нали? Кажи на своя финат, Арджер. Полуна рекът облиза устни. Ще ни убие всички, сър. До един. Без да се изпоти дори. И ще почне с вас. Финат ще ви изтръгне мозъка и ще го хвърли в тиган с врящо масло. Върни се при могилата, Арджер каза Курло. Демонът ви се опитва да се измъкне, може и да успее. Ще изтървеш шанса да го вържеш. Магът бързо се извъртя в седлото. Блудният да ме вземе, прав е. Финат трябва да ида. Веднага обърна коня и го смуши припряно. Арли да си изгледа сият серен, лоста и корло, израмжа и махна на войниците си. Назад към могилата. Обръщай, проклети да сте! Препуснаха обратно в галоп. Серен изгледа на криво корло. Много настрашен се направи, нали? Магът само се усмихна. Да тръгваме, преди да са се съвзели под кани ги вреченият. Ще ми се да разбера как го направи Корло. Усмивката му се разшири. Ще ти се, нали? Винаги има нещо злокобно в прах, вдигаща се от далечен път, не мислиш ли? Трул примижа на изток и най сетне успя да зърне едва видимото сивкаво петно във въздуха. Нищо тревожно, люлек. Подозирам, че е колона от войската на баща ми. Част от нея наскоро завзе Манс. Там имаше бой, каза демонът с въздишка. Двама мои ближни паднаха. Съжалявам, отвърна Трул. Бяха спрели на лагер в покрайнините на Тетел, в подготовка за ускорен марш до първи разлив, където войската им щеше да се съедини с императорската, преди да ударят на югоисток към Ледерас. Армията на Томат щеше да продължи по пътя на картографите и да подходи към столицата от север. При всяко приближаване ледерийските сили отстъпваха пред тях. Все пак предстоеше още едно сражение, навярно пред стените на Ледерас. Трул погледна отряда си. Десетина от войните се бяха струпали около Канарт, който бе увлечен в някаква разгорещена тирада, съпроводена с много жестове. Капитанът му, Алрада Ан, стоеше наблизо, уж не заинтересован, но надаваше ухо. Откакто Трул се беше здобил със своя демон охранител, другите войни се държаха на разстояние, командирите на отделение с наохота заставаха мирно, дори когато Трул се обърнаше към тях с заповеди. Явно имаше нещо наредно в това, че един демон беше отличен от останалите, с което явно се изтъкваше, че съществото е разумно, че е личност. И това беше съвсем разбираемо, предвид обичайното отношение към Кенил, род страна на техните господари Тайст Едор. Но Трул много добре знаеше, че тук има и нещо повече. По време на похода им от високи форт беше разбрал, че повечето войни и жени го отбягват. Все още не беше произнесена официална присъда, но мълчаливото осъждане вече бе на лице, а тъкмо тези неизречени форми на наказание съхраняваха целостта сред племената на Едор. Отхвърлянето на всяко отклонение от обичайното поведение трябваше да е. Видимо, в наказанието трябваше да участват всички и урокът да е ясен за всеки, който би могъл да се поддаде на подобни опасни импулси. Трул много добре разбираше всичко това и не се бунтуваше срещу него без демона щеше да е много по-болезнено, щеше да се чувства много по-самотен, отколкото беше сега. Но дори с люляк си оставаше една истина, която го тързаеше. Демонът не беше свободен, а ако беше, нямаше да е до него, на негова страна. Самата предпоставка за приятелство беше порочна и Трул не можеше да се самозалъже, като повярва в противното. Феар нито веднъж не му беше проговорил от високи форт до сега. Заповедите се предаваха чрез Банага, който беше равнодушен или просто не можеше да долови напреженията около Тру. Наблизо седяха двамата им поверени, кралицата и синати, за които отрядът на Трул осигуряваше ескорт от високи форт. Возеха ги във волска кола, за малките рани на принца се грижеше ледерийски роб, а на кралицата бяха осигурили рубиня, за да им готви и да им прислужва. Отстъпка позволила на жената на краля да си възвърне високомерието. При все това, откакто бяха пленени, двамата почти не бяха проговорили. Алрада се приближи и спря пред него. Трул заговори пръв. Капитане! Защо е толкова възбуден канарт? тъмнокожият воин се намръщи. Заради теб, Трул Сенгар. Аха! И дойде, за да ме предупредиш за бунт. Предположението явно го засегна. Не съм ти съюзник в това. Канард се кани да се обърне към Фиар и да поиска нов командир. Какво пък? Това ще е облегчение, каза Трул. А ти, какво искаш тогава? Искам да се извиниш, преди канар да е отправил мълбата си. Трул извърна очи. На юг, от другата страна на тетил се простираха ферми. Пусти, без стока, без хора, работещи по нивите. Дъждовете бяха добри и всичко бе потънало в тучна зеленина. Беше рубине от Блурус, нали? майка ти. Заради това все се държиш на страна от нас. Не се срамувам от нищо, Трул Сенгар. Ако се опитваш да ме уязвиш, той срещна погледа му. Не. Тък му обратното. Зная, че не ме харесваш. Всъщност никога не си ме харесвал много преди да ударя. Жена. Странното е, че аз винаги съм ти се възхищавал. На силата ти, на решимостта да се издигнеш над потеклото си. Да се издигна. Алрада се усмихна хладно. Не страдам от подобни поттици, Трул Сенгар. Преди да умре, майка ми сподели много тайни. Народът на Блурус оцелял от война, от която не е трябвало да има оцелели. Вярвало се е, че Едур са ги избили до крак. Необходимо е било да се вярва в това. Объркаме, Алрадан. За коя война говориш? Говоря за предателството. Когато Едур и Анди са воювали като съюзници срещу Къченче Мале, предадени са били Анди, а не Едур. С кабандари кървавото око е промушил Силхас руин. В гърба. Всичко, което си учил като дете и в което вярваш до ден днешен, е лъжа Трул Сенгар. Усмивката му стана още по-хладна. А сега ще ме обвиниш, че аз съм лъжецът. Блуроус са тайст Анди. Кръвта е разредена, но си остава. Трул помълча, после кимна. На себе си. Не виждам основание да те наричам лъжец, Алрада Ан. Всъщност, твоята версия изглежда по-логична. В края на краищата, ако ние бяхме предадените, трябваше да сме това, което са Андиите днес, останки от един сломен народ. Не толкова сломен, колкото си мислите, каза Алрада. Смяташ, че Блуроуз няма да капитулира. Не е ли вече протекторат на ледерите? покорен народ? Те чакаха това, Трулсенгар. В края на Крайщата истината не може да остане скрита. Окупират ли Едорите Блурус, ще се разбере, че в жилите на управляващата класа тече кръв на Анди. Вероятно. Двамата замълчаха. После Алрада Ан промълви. Не тая омраза към самия теб. Трулсенгар. Омразата ми е към всички тайст Едор. Разбирам. Нима. Виж духовете сенки. Призраците, които сте обвързали към Едур, които са принудени да се сражават в тази война. За да намерят забвение под мечовете от ледерийска стомана, фаталното желязо, срещу което нямат никаква защита. Те са Тайст, сенките нападналите от онова предателство преди толкова време. Демонът заговори. Вярно е, Трул Сенгар. Духовете са принудени, също като Кенилора. Те не са ваши предци. Нищо не мога да направя от Ронни Трул. Остави ги, без дума повече да каже, и тръгна през лагера. Всички го отбягваха. Пътят му се разтваряше без никаква пречка, като от чародейна ръка. Трул не беше неподатлив на съжалението. Съжаляваше, че не може да върне онзи миг, в който беше изгубил самообладание, когато се беше отприщил гневът му. Предполагаше, че жената бе права. Първо и преди всичко трябваше да се изцерят ранените Едур. Нямаше време за демони. Не трябваше да я удря. Основанията му обаче не интересуваха никого. Постъпката му беше непростима и толкова. Продължи към командната шатра. И разбра, че ездачите, които бяха видели преди малко на пътя, са дошли. Сред тях и урут, майка му. Стоеше до коня си. Феар излезе от шатрата и закрачи към нея. Едва се държа на крака, тък му казваше урод. Ако ни свърши храната в похода на юг, позволи ми да съм първата, която предлага да заколим конете. Забеляза Трул и се обърна към него. Направил си ужасни грешки, синко. Въпреки това, тази крайност в отношението на жените в този лагер няма да бъде търпяна. Мое правото да те съдя, не тяхно. Извърна очи към Фер. Войните да не би да са жалки деца. Да се държат за майчините поли. Твоят брат Трул прояви ли страх на бойното поле? Не отвърна фяр. Храбростта му е неоспорима. За теб и за твоите войни нищо друго не е важно. Имах по-добро мнение за теб, най-големия ми син. Брат ти е потърсил цяр западнал в битката другар Демон. А демоните не се ли сражаваха при високи форт? Не дадоха ли много от тях живота си, за да спечелим победа? Лечителите са длъжни да се починят на желанията на войните след битка. Не те ще преценяват кой заслужава изцерение и кой не. Ако бях тук, Сама щях да ударя онази жена заради наглостта й. Нима всяка жена Едур трябва да възприеме недостатъците на нашата императрица Майен? Не, доколкото имам думата за тези неща. А ти, Феар, ще промениш отношението на войните си. Ще им припомниш подвизите на трул по време на похода ви, за да донесете меча на императора. Ще им припомниш че тък му той донесе веста за ледерийския лов на тюлени. И най-важното, Феар, няма да обръщаш гръб на брат си. Оспорваш ли това, което ти казвам? Сякаш огромно бреме се смъкна от плещите на Феар и той изправи рамене и се усмихна малко криво все пак. Не бих и посмял. Трул се поколеба, после отвори уста. Майко, Гневът на Феяр към мен беше заради несъгласието ми с необходимостта от тази война. Бях небрежен и споделих гласно възраженията си. Разколебаната вярност към императора е опасно нещо каза Урод. Фейар е бил прав да се разгневи и не съм доволна от думите ти. Само императорът има власт да спре това завоевание, а той няма да го направи. Нито Феар, нито аз нито никой не може да откликне на съмненията ти, Трул. Не разбираш ли това? Само Рулат, а той не е тук. Разбирам, отвърна Трул и погледна Феар. Извинявай, братко. Ще запазя думите си за Рулат. Той не иска да ги чуе прекъсна го фяр. Въпреки това, двамата се взряха един в друг. Уруд въздъхна. Стига с това. Трул, това ли е въпросният демон? Трул се обърна към Люляк, който бе застанал на пет крачки зад него. Да. Майка му пристъпи към демона. ра, родът ви още ли властва в родния ви свят? Той кимна почтително. Тираните си остават, господарки. Войната продължава. Но ти не си войник. Люляк свира мене. Дори кенилра трябва да ядат, господарки. Малко са войниците сред тези, които сме призовали, каза Урод. Ние губим войната. Четири от кулите на кенилра вече паднаха. Кораби на Корвалахрай вече са стигнали чак до река Чирахт. Утре Заран трябва да тръгна за да се видя с императора каза Урут. Значи ни остава тази нощ. За какво? Попита Тру. За разговор с един тиран на Кенрил, раотвърна тя, без да откъсва очи от демона. Може би е дошло времето за официален съюз. Те не са доволни от кражбите ви, Тайст Едор. Урут се намръщи. Ти си селяк, демоне, от теб искам само пътя към вашия свят. Запази мнението си за себе си. Остави ги и влезе в командната шатра. Трул се обърна към Фер. Брат му го гледаше в тренчено. Дойде, за да говориш за нещо смели, Трул се поколеба. Войните ми скоро ще се обърнат към теб, за да поискат нов командир. Мислех да ги изпреваря, като се оттегля. Феар се усмихна. Да се оттеглиш. Май вече сме истинска армия. Поледерийски образец. Сержанти, лейтенанти, капитани. И командири. Никакво оттегляне. Тру. Добре. Очаквай, Канърт, скоро да помоли да го приемеш. Ще го приема. Макар, че няма да остане доволен. Феар пристъпи към него. Скоро ще се съберем с братята си. Знам, че имаш какво да кажеш на рулат. Внимавай, Тру. Нищо не е такова, каквото беше. Това го виждам, Феар. Виждаш го, но не го разбираш. А ти, предизвика го Трул. Феар само свира мене, обърна се и закрачи към шатрата. Майка ти иска да играе опасна игра, каза Люлек. Това е играта на императора, Люлек. Трул се обърна към Демона. Твоят народ е във война във вашия свят, аз хвърлям мрежи. Но ако потрябва, вашите господари тирани могат да те призоват на военна служба. Кенрил, а са властвали много време, Трул Сенгар. И самодоволството ги е отслабило. Не могат да видят неизбежното си падане. Винаги е ставало така, поради тази слепота. Колкото и дълго и съвършено ясно да е изписано от миналото падението на империи и цивилизации, Остава си вярата, че точно тази ще живее вечно и че не е подвластна на несломимите закони на разпадането, обвързващи всичко в естеството. Малките кротки очи на демо нагледаха трул, без да мигнат. Аз съм хвърляч на мрежи. Тирани и императори се издигат и падат. Цивилизации процъфтяват и след това умират, но винаги има хвърлячи на мрежи. И копачи на земя и пастири на стада. Ние сме там, откъдето цивилизацията започва и където свършва. Ние сме тук, за да я започнем отново. Любопитно слово, помисли си Трул. Селяшката мъдрост рядко биваше изречена така простичко. Въпреки това, претенциите за истинност бяха неизброими. Освен ако всички хвърлячи на мрежи, Копачи и пастири са мъртви, Люляк. Говорех не за самите нас, а за задачите ни. Кеньора, Едур, Ледерите, никой не е вечен. Само задачите. Освен ако всичко не умре, животът винаги се връща, рано или късно. Винаги. Ако водата е замърсена, ще се намери нова вода. Майка ми каза, че иска да те използва, за да отвори път. Как ще стане това? Ще бъда принесен в жертва. Кръвта ми ще е пътят. Не настоях да бъдеш изцерен, само за да те принесат в жертва, Люлек. Нищо не можеш да направиш, Трулсенгар. Не може да няма изход. Няма ли начин да те освободя? Демонът помълча. Кравта ти може да създаде ново обвързване. На самия мен към теб. Тогава би могъл да ми заповядаш. Да направиш какво? Да се върнеш във вашия свят. Да? А ще може ли след това да бъдеш призован отново? Само от тебе, Трулсенгар. Искаш да стана твой господар ли, Люлек? альтернативата е смърт. Но по-рано ми каза, че би е предпочел пред робството. При избора да се бия в тази война или да умрада. Но връщането у дома. Това е за предпочитане пред всичко друго, Трул Сенгар. Тайст е извади ножа си. Какво трябва да направя? Скоро след това Трул влезе в командната шатра и намери Фиар и Уруд в централния отсек. Майко. Тя се обърна и го погледна намръщено. Какво си направил? Отпратих демона си. Ще трябва да си намериш друг. Погледът ти се спря на лявата му ръка, прорезът през дланта още кървеше. Виждам. Сине. Няма ли да свърши някога това твое непокорство? Платих висока цена, за да спася живота на този демон. Какво от това? Ти искаше да го използваш, за да си отвориш път към неговия свят. И? За да го сториш, трябваше да го принесеш в жертва. Демонът ли ти каза това? Излагал те, тру. Всъщност, убийството му щеше да прекъсне връзката към неговия свят. Измамил те, сине. Но двамата сега сте обвързани. Можеш да го призовеш да се върне и да го накажеш. Трул се усмихна. Знаеш ли, майко, мисля, че ако бях на твое място, щях да направя същото. Не. Изпратих го да се върне от дома и там ще си остане. А там като нищо може да се окаже задължен да се бие в друга война. Трул свира мене. Това вече няма да го решавам аз. Труден си да те разбере, човек въздъх на Уруд. Съжалявам. Този съюз, който искаш да се опиташ да сключиш с демонските тирани. Какво очаква императорът от него? Какво се кани да предложи Ролат в замяна? Наистина ли те интересува, сине? Да? Урут стрелна с очи феяр и въздъхна. Корвалахрай са мореплаватели. Достигат до земите на Кенрил, а през една огромна река и сега флотът, понесъл всички корвалахрай, се приближава към самото им ядро. Мощта на Ролат е такава, че може да отклони временно тази река. Пожарът ще унищожи нашественическата флота. Това деяние, на свой ред, ще послужи на Едор. Взамяна ни дават повече демони за нашата война. Навярно един-двама по-ниши Кенвил, а които са много по-опитни в бойните изкуства от поданиците си Кенил а? Обърна се към Фер. Ще ми трябва друг демон. Добре. И място за усамотение след това. Феар кимна и каза. Трул. Върни се при отряда си. На връщане към хората си Трул се усети, че се усмихва. Радостта на люляк няколко мига преди да изчезне беше като на дете. И все пак умът на демона не беше толкова елементарен. Трябваше да е осъзнавал риска, че щом измамата се разкрие, Трул може да го призове в изблик на гняв и да му наложи ужасно наказание. Ала по някаква причина Люляк бе преценил, че това едва ли ще се случи. Слабостта ми. Толкова открита и непресторена, че дори един демон може да я види. Може би не беше истински воин в края на краищата. Не беше изпълнител на заповеди, способен да заглуши всякакви ненужни мисли в служба на каузата. Нито водач, който да тръгне напред сувереността на заслепяващ пламък, който да привлече всички след него. Още по-лошото бе, че хранеше подозрения за преобразяването на рулат. Феар в младостта си не беше проявявал наглото високомерие на рулат, Надутото му перчене всичко това можеше да подобава на един пълководец, но не и по начина, по който Феар водеше своите войни. Ролат беше развилняла се арогантност, а Феар спокойна, издържана увереност, и трол не беше сигурен, доколко тази най-съществена черта се е променила у ролат. Тук съм чужд. Осъзнаването на това го стъписа и забави стъпките му. Той се огледа, и изведнъж се почувства изгубен. Тук, уж сред своите хора. Тайст Едор са се променили. Но не и аз. На юг, през областта, позната с името от коса, обезлесена, обрасла странливи храсталаци ивица земя, някогашна част от бурния лес, по край опожареното градче обсаден стан и сетне бавно нагоре по стражеви път към хълмовете на стражеви склон. Три дни прехвърляне на старите хълмове опоскани до последното стръкче трева от диви кози и на махнатия път. На северо -исток, по край бреговете на махнатата река, към Брода при градчето Ребрата. Отстъплението на ледерийските войски беше оголило местността пред императора и неговата армия. Всички познати на Хул Бедикт военни складове с провизии и припаси бяха опразнени. Ако не бяха духовете Сенки, снабдяването на армията на Едор щеше да е невъзможно, нашествието щеше да се осуети. Ролад бе решил, че това е недопустимо. Врагът отстъпваше. Необходимо беше да продължи така. Одина аз си спомни как беше ял пушена змиорка от махнатата река веднъж, когато търговският кораб беше спрял на кей в дреж. Вкусно, щом човек свикнеше с дебелата кожа, която трябва да сдъвчеш, но без да я гълташ. По-късно беше чул от друг роб, че змиорките били пренесени в езерото Дреш и се получила разновидност били по-едри и гадни. Оказа се, че змиорките, улавени в махнатата река, били все млади и малко успявали да достигнат до зрелостта си, защото в реката се въдел някакъв вид хищна риба с остри като браснач челюсти. Такава риба в езерото Дреш нямало. Млади пловци от Дреш започнали да изчезват, докато не се разбрало, че виновни за гибелта им са възрастните змиорки наловили с мрежи от реката от рибата с острите челюсти и я пуснали в езерото. Но тогава пък започнали да изчезват и възрастни пловци. Накрая робът се засмя и завърши с думите. Тъй, че съсипаха цялото езеро. Избиха всичко. И сега никой не може да плува в него. От това можеше да се извлекат разни полки, разсъди от нас стига човек да е склонен да си извлича пулка от всевъзможни прояви на глупост. Бяха вдигнали лагер на пътя на един ден марш от ребрата. Императорът беше хванал някаква треска, знахарките се грижаха за него и последното, което бе чул Одинаас, беше, черолат спи. Беше късен след обед и слънчевата светлина багреше речната повърхност в червено и златно. Одинаас крачеше по брега, Спираше се да хвърли някой камък и ярките цветове се пръскаха. В момента изобщо не се чувстваше като роб или длъжник. Крачеше в сянката на императора пред очите и започуда на всички. скърцащи по ситния камък Бутуши, обърна се и видях Ол бедикт слизаше към калната ивица до водата. Едър мъж, мускулест, но някак отпуснат. А очите му горяха трескаво. За разлика от рулат, този зной нямаше нищо общо с болестта. Уди нас. Робът го изчака да се приближи, като преодоля инстинктивния подтик да изрази почет. Времето за това беше минало в края на крайщата. Просто не беше сигурен какво трябва да замести почита. Търсихте. те. Защо? Състоянието на императора. Одина аз свира мене. Блатна треска, нищо повече. Не за това говорех, робе. Не съм твой роб, хулбедикт. Прощавай. Прав си. Одина аз взе от земята поредния камък, избърса калта отдолу и го хвърли. Загледаха мълчаливо как полетя в дъга и цопна. После Одинас каза: Разбирам колко ти е необходимо да се разграничиш от другите ледерии, които вървят с тази армия. И все пак всички ние сме обвързани в робство, а нюансите му не са толкова важни, колкото бяха доскоро. Може би си прав, Одинас, но не разбирам съвсем на къде клониш. Одинас избърса кълта от дланите си. Кой по-добре би могъл да научи новопокорените ледери от досегашните ледерийски роби на Едор? Значи очакваш ново положение за теб и събратята ти роби. Може би. Как ще управляват Тайст Едор? Много въпроси чакат отговор, хул бедикт. Вярвам, че се каниш да вземеш участие точно в тези промени, стига да можеш. Бедикт отвърна с горчива усмивка. Изглежда, моята роля в каквото и да било ще е нищожна или никаква, один аз. Значи, блудният гледа благосклонно на теб, каза один аз. Не се изненадвам, че можеш да го приемеш и така. Губене на време е да круиш сложни планове за обещетяване, хулбедикт. Това, което направи преди, всичко, което направи грешките, лошите решения, всичко това е мъртво за всеки го освен за тебе. Нищо от него не ти е откупило бъдещо право на слава и власт, нищо не ти е спечелило каквото и да било. Не се ли вслушваше императорът в съветите ми? В тази война. Когато му беше угодно. Но вярвам, че не очакваш да помисли за отплата. Одина се обърна и погледна хул в очите. А, струва ми се, че очакваш. Взаимност, Удинас. Тайст Едур не може да не го разбират, след като е толкова съществен елемент в културата им. Никаква взаимност няма, когато показваш очаквания, хулбедикт. Пуф! Изчезва! И точно това имах предвид преди малко. На много неща ще трябва да се учат бъдещите покорени ледери. Аз съм кръвно обвързан с бина да сказа Хул. Но ето, че ти ме обвиняваш в липса на усет за нравите на Тайст Едор. Гледаше го кисело. Рядко са ме опреквали в такива неща. Напомняш ми за серен педак. квитурът, която беше с тебе. Видях я. В Хул пристъпи към него. Лицето му изведнъж се беше напрегнало по време на битката. Одина скимна. Беше много зле, но жива. Намерила си беше достоен личен ескорт, не се съмнявам, че все още е жива. Личен ескорт. Кой? Не знам. Чужденци. Един от тях уби и братята му избраници. Удинас вдигна поредния камък. Погледни тази река от злато, Хулбедикт. Потекла към залеза. Хвърли камъка и огледалното съвършенство се пръсна на къщета. За миг. Видял си това убийство. Видях го. Който и да беше онзи чужденец, беше страховит по-страховит от завръщането на рулат. Одинас нас дълго помълча. После бавно закрачи по край водата. Загледа се в плитчините, видя тинестото дъно, гъмжащо от млади змиорки. Знаеш ли какво иде, Хулбедикт? Не. А ти? Езерото дреш. Това иде. Не разбирам. Все едно. Не ми обръщай внимание, хул бедикт. Е, аз май трябва да се връщам. Императорът се е събудил. Хул се заискачва след него по склона. Неща като това. Събудил се. Откъде знаеш? Раздвижване в сенките отвърна от нас. Ролат кара света да трепери. И се поправи. Е, поне малка част от него. Но се усилва. Все едно, треската му е минала. Изтощен е, но е буден. Кажи ми за пернатата вещица, промълви Хул, щом навлязоха в огромния стан. Защо? Тя вече не е рубиня на Майен. Вече служи при лечителките на Едор. Твоя работа ли беше това? Заповед на императора Хулбедикт. Твърдиш, че нямаш никакво влияние над него. Вече малцина биха го повярвали. Взаимност. А ти какво даваш на Ролад в замяна? Приятелство. Аз не го съветвам. Хулбедикт. Не се стремя да му влияя. Не мога да отговоря на въпроса ти. По-скоро не искам. Тя продължава да храни омраза към теб, один аз. Но не съм съвсем сигурен. О, аз съм. Мисля, че може би ти е отдала сърцето си. Но продължава да упорства заради всичките безсмислени забрани и предразсъдъци на нашия народ. Какъв е размерът на дълга ти, один аз? Дългът ми: дългът на моя баща 722 дока. От деня, в който бях взет за роб. Хул се пресегна и го спря. И това е всичко един бедикт би могъл да го каже като нищо. За повечето ледери тази сума е непреодолима. Особено ако сложим и лихвите. Одина аз тръгна отново. Хул се изравни с него. Кой го държи? Един дребен лихвар в ледерас. Защо питаш? Името му? Хулдо. Хулдо. Хул и сумтя. Намираш го за смешно. Да. Один аз, моят брат Техол притежава Хулдо. Може би някога. Доколкото съм чул, напоследък Техол не притежава нищо. Нека да ти разкажа една история за брат ми. Беше, струва ми се, около 10 годишен, когато един семейен дълг беше изкупен от особено безкруполен лихвар. Планът беше да ни принуди да се лишим от едно определено имение и за това бе поискан дългът. Не можехме да го изплатим наведнъж или хварят, разбира се, знаеше това. Та по времето на цялата тази криза всички вкъщи вярвахме, че Техол е на училище всеки ден и че след като е толкова малък, няма никаква представа за неприятностите, сполетели родителите ни. Едва по-късно излязоха на светло някои факти. Фактът, че самият Техол беше обвързал с дългочителя си. Дребна сума, но с нея можеше да го принуди да не казва нищо за отсъствията му, докато той върти свой бизнес с привливането на един отходен канал в реката. Двамата му наети работници на реки пресявали изтичащото от канала точно този канал идвал от квартала с богаташки имения, представа нямаш какви съкровища могат да се намерят. Скъпоценни накити главно. Пръстени, обеци, перли. Все едно, явно веднъж ги споходил слепият късмет с едно колие и Техол и двамата нареки работници изведнъж се оказали богати. Като продали колието. О, не! от наградата. Бизнесът им бил да връщат изгубени скъпоценности. Скоро след това хварят, който притискаше родителите ни, получи дълга изплатен в пълен размер, а после затъна финансово, след като многобройни искове бяха предявени срещу него. Одина си сумтя. Благодарни клиенти, няма що. Вероятно. Така и не разбрахме. А Техол така и не обясни нищо. Едва след година успях сам да сглобя от части картината. Исках да кажа, Одина, аз, че геният на Техол в тези неща е дяволски. Той да се е разорил, забрави. Да се е оттеглил от играта, невъзможно. Виждаш ли, вече съм достатъчно опитен в проследяване ходовете на братчето ми. Хулдо не е единственият лихвар, когато Техол притежава. Значи съм длъжник на семейство Бедикт, каза Один аз. Вече наближаваха входа на императорската шатра. Вече не каза Хул. Аз го изчиствам. От този момент. Сигурен съм, че Техол ще ми прости, стига изобщо да получа възможност да го притисна. Одина аз го изгледа. И кимна. Разбирам. Взаимност. Без очаквания съм, один аз. Добре. Знаех, че се учиш бързо. Хулбедикт спря пред входа. Приятно ми беше, че си поговорихме. Один аз се поколеба. После се усмихна. Седнал на трона си, вадички, пот се стичаха между и над златните монети по лицето, шията и гърдите му, а в очите му бе лунало ужасно прозрение и императорът трепереше като обзет от бяс. аз изграчи хрипливо. Добре сме, както виждаш. По тези южни земи дебнат странни болести, императоре. Не бяхме болни. Ние пътувахме. Бяха сами. Ханан Мусак надзираваше войните някои стари междуплеменни вражди и застрашаваха да разцепят единството. Майен се беше уединила при жените, защото се знаеше, че идва у Сенгар, призована с посредничеството на Кариснан. Въздухът миришеше на вкиснала пот. Значи пътуването е било дълго и трудно рече от нас. Желаете ли вино? Храна? Не. Още не. Ние направихме нещо. Нещо ужасно. За да постигнем съюз. Когато ударим ледерийската армия пред Ледерас, ще видиш какво безпечелено днес. Ние сме доволни. Да, доволни. Но и уплашени от собствената ви сила. Очите примигаха и се приколаха в один аз. Малко неща можем да скрием от теб, изглежда. Ние. Аз. Потопих цял свят. Фрагмент от Куралт е Мурлан, на който корабите ни скоро ще отпътуват. В търсене на изгубените ни родственици. И поборници. Пръстите му се вкопчиха в лицето потопих цял един свят. Темата трябваше да се смени, реши Один аз. Поборници ли. Не разбирам, императоре. Последва миг на съвземане, след което Рулат кимна. Достоен противник Удинас. Опитни бойци, способни да ни убият. Те са нужни за да стане силата ви още по-могъща. Да, по-могъща. Нужно е. Толкова много неща са нужни вече. Один аз извърна предпазливо очи. Значи страхът е уместен, императоре. Нима. Обясни. Страхът говори за мъдрост. Осъзнаване на отговорност. Мъдрост. Да, това трябва да е, нали? Не бяхме го помислили до сега. Страхуваме се, защото ставаме мъдри. Ех, горкото момче! Как мога да правя това? Как ще подбудите тези? Поборници. Рулат потръпна, после вдигна меча в десницата си. Кой между тях ще се отвърне от такова предизвикателство? Онези, които го сторят, няма да са достойни за битка. А ако все пак проявят неохота, ще бъдат заставени. Този свят е огромен, уди нас много по-огромен, отколкото можеш да си въобразиш. Има други земи, други империи. Има могъщи народи и раси. Ще търсим надалече. Ще издирим онези, които ще ни бъдат полезни. И един ден ще ги завладеем. Всяко кралство. Всеки континент. Ще трябва да подведете тези поборници, императоре. Да повярват, че като ви убият, това ще означава победа за тях. Ще трябва да направите така, че все едно вашето самолюбие налага тези предизвикателства. Не трябва нищо да узнаят за силата на меча, за властта му над вас. Да. Истината казваш, уди нас. Двамата с теб заедно ще изваем бъдещето. Няма да ти липсва нищо. Императоре, на мен и сега не ми липсва нищо. Не се нуждая от обещания. Моля ви, не исках да ви обидя с това. Казвам само, че няма нужда от обещания. Тъмните очи на Ролат изведнъж се изпълниха с болка, скръп и тага, която прониза дълбоко Один Ас. Единственото, което можа да направи, бе да не извърне поглед. Вече бих искал вино, Один Каза го Стон, изпълнен с дълбока тага. Два бокала за теб и за мен. Ще пием и няма да мислим. За нищо ще си говорим. За несъществени неща, може би. Одина аз отиде до масата, на която беше поставена кана ледерийско вино. И заговори, докато пълнеше двата бокала. Веднъж посетих дреж. И ядох пушена змьорка от махнатата река. Искате ли да ви разкажа за змьорките от махнатата река, императоре? Тръгна с двата бокала към седящия на трона Рулат. Несъществено ли е? Удинас се поколеба. Да. Тогава добре, Удинас. Искаме. Серен педак и бойците от Пурпурната гвардия яздаха в лек тръс. На половин левга пред тях беше град Дисент, защитен със стена, някога, но строителите отдавна бяха отмъкнали камъните. От тогава градът се беше разраснал и бе погълнал околните селца и стопанства. Сега обаче Дисент също едва се виждаше, на свой ред погълнат от лагерите поне на три войски. Бригада червена ярост, каза Серен, докато оглеждаше знамената в далечината. Батальон змийски пояс и разцепената бригада. Ще можем ли да минем направо? попита Лоста. Тя го погледна и кимна. Мисля, че да. Просто се стреснах. Ако само това е останало от пограничните армии, теренът наоколо не е идеален за битка, отбеляза вреченият. Бих се изненадал, ако кралят ви е решил да изчака Едорите тук. Има ли според вас някое по-подходящо място наблизо? Цитадела Бранс, сред хълмовете на северо-исток от Дисент и Дисент е най-близкият голям град, освен самия Ледерас. Значи лагерът е временен. Когато Тайст Едор се приближат, тези три армии ще се изтеглят към цитадела Бранс. Стига командващият ги да има капка ум в главата. Във всеки случай, възможно е други ледерийски сили вече да чакат там, при цитадела Бранс, Аквитор. Въпрос на логистика е да се задържат тези тук. Дано да сте прав. Макар, че не знам дали вече има някакво значение. Далече сме от морето, Серен каза Лоста. Демонът, когато Едор са оковали, не може да стигне до тук, а това до някъде изравнява нещата. Умно, още ден до стражевия пост и на другия ден би трябвало да стигнем ледерас, много преди залез слънце. Можем ли да го ускорим? Аквитор. Войниците в лагера, дали ще са склонни да сменим конете? Ако настоя, да. Заради желанието ви да говорите с краля? Да. А ще го направите ли? В смисъл, ще говорите ли с него? Не. Мъжът помълча. Тя изчака. А в леда раз. Какво ще правите, когато пристигнете? Мислят, че ще трябва да забърсвам прах. Моля. Къщата ми е затворена. Нямах възможност да изпратя съобщение на хората си. И на двамата. Само двама. Оставили сте имуществото си без охрана. Тя се усмихна. Нямам нищо ценно. Кръците са добре дошли. Е, бих предпочела да са ми оставили поне мебелите. Мисля все пак, че съседите наглеждат дума ми. Вреченият се загледа напред. Ще се наложи да се разделим, Аквитор. Трябва да се свържем с новия си работодател. Вероятно скоро ще отплаваме. Преди градът да бъде окупиран и затворен, разбирам. Сигурно на борда ще се намери място. Тя поклати глава. Аз съм ледерийка. Мисля, че се напътувах достатъчно. Разбирам. Все едно, предложението си остава. Благодаря. Отново бягам. Корло, който яздаше зад тях, подвикна. И внимавай, момиче! Мокра е опасен, ако не го държиш под контрол. Вреченият извърна глава и я изгледа. Тя само свира мане. Отрова изпълзя създание старец. Откал и вятър побеснял и залудува. Досущ кат заек в каменистото поле Прес. Времето стейно и объркано, което неочаквано се просва търпеливо над. Мястото на битката приключила, телата, изкривени от смърта, като забравени. Езици, всечени в дирите на завъртени. Глифове върху врата на гробница. Разчете. Вярно края в неразделимото писмо на срутени и поломени стълбове, като мравуняци разровени и пръснати пот. Скачащите стъпала и закрещява взлобно. Откровение намерената истина. В тези изречения отплът червена. Да, има мир. Така крещеше. Има мир. Не беше трудно от седлото върху. Запенения кон да вдигна. Арбалета и стрела да пусна и да пронижа и безумеца, и неговия възглас. Сега отроних в последвалата тишина. Сега най-сетне има мир. Балада за Скинър. Фишер Кел Тат. От двата склона руините на първи разлив димяха долу в ниското двете армии на Тайст Едор най-сетне се видяха. Призраци се разлетяха над пепелищата, оръжия се надигнаха високо, победоносни викове разцепиха с мълчание утринен въздух. Сливането, разбира се, беше непълно. Третата, най источна сила, предвождана от Томат Сенгар и Бинадас, продължаваше на юг по пътя на картографите към Бели връх. Трул знаеше, че ще се съедини с тези две армии някъде недалече от цитадела Бранс и там в едно единствено сражение щеше да се реши съдбата на Ледър, както и на империята Едур. Стоеше под прян на копието и не изпитваше желание да прибави гласа си към дивашкия рев, който го блъскаше от всички посоки. Малко по-на север от руините в изровени от пролетни дъждове овраг кръжеше ято от стотина скорци, Писъците им бяха отдавени в грамогласната врява, което превръщаше танца им в налудничева, кошмарна гледка. В далечната редица на отсрещните войни се разтвори пространство. Напред бавно се полюшна едно единствено, извисено над всичко знаме, а под него фигура от бляскаво злато, вдигнала високо над главата си меч. Бойните викове се удвоиха. Трул потръпна от оглушителния рев. Извърна поглед от Ролат на отсрещното било и видя приближаващия се фер. Трул. Конете ни чакат. Отиваме при императора. Сбанага. Трул кимна, притеснен от свирепия блясък в очите на феяр. Добре, братко. Ездата до армията на Ролат се оказа странно преживяване. Трул не обичаше много конете, а още по-малко обичаше да ги язди. Подрусваше се тежко на седлото и всичко пред очите му се тресеше. Яздаха през обгорена земя, скупища трупове на изклан добитък от двете страни на черния разровен път, водещ към града. А ревът на войните бе като вълна зад гърбовете им и ги тласкаше напред. Сетне, по средата, усещането си измести. Преобърна се, когато гласовете на войните на императорската армия ги погълнаха. Конете спряха стъписани и с голямо усилие успяха да ги подкарат отново. Щом започнаха да се изкачват по склона, Трул успя да види по-ясно брат Сиролат. Беше почти неознаваем, изгърбен под тежеста на монетите. Челото му беше открито, с кожа с цвета на мръсен сняг и от контраста очните кухини изглеждаха още по-тъмни. Беше оголил зъби, но като че ли по-скоро в болезнена гримаса, отколкото от радост. Ханан Мусак стоеше от лявата страна на императора, робът Удинас в дясно. Хулбедикт бе застанал на три крачки зад краля магиосник. Маени ни урод ги нямаше. Изкачиха се на билото, дръпнаха юздите и слязоха. Роби притичаха да отведат конете. Феар пристъпи напред и коленичи пред императора. Над долината се разнесе нов грамогласен рев. Братко мой схриптя накъсано гласът на рулат. Изправи се пред нас. Императорът пристъпи и отпусна покритата си с монети длан на рамото на фер. Много неща имам да ти казвам, но по-късно. Както заповядате, императоре, измъчените очи на рулат се отместиха. Тру. Той се смъкна на коляно и заби поглед в земята. Императоре. Стани. За теб също имам думи. Не се съмнявам. Майка пристигна ли жива и здрава? Очите за миг блеснаха раздразнено. Да, като че ли искаше да каже още нещо на Трул, но се отказа и се обърна към Банага. Добре ли са джхеките, Банага? Дивашка усмивка. Да, императоре. Радваме се. Ханан Мусак иска да говори с теб за подредбата в предстоящата битка. За тези неща е подготвена шатра. Хулбедик ни е нарисувал подробни карти. Банага се поклони и заедно с краля Магиосник тръгна на някъде. Хулбедик ги последва. Нашите братя каза Ролат и мечът затрепери в лявата му ръка. Елате! В шатрата ни чака храна и пиене. Води, уди нас. Робът закрачи през гъмжилото войни. Едорите се отдръпнаха и разтвориха просека пред невзрачния ледерец. Императорът, Феар и Трул тръгнаха след него. Щом влязоха в командната шатра, Ролат се обърна към Трул. Колко още смяташ да ме притискаш? Трул погледна ръката, опряна в гърдите му. Струва ми се, че притискащият си ти, Рулат. Миг на прегната тишина, после брат му се изсмях рипливо и отстъпи назад. Доми от миналото ни, нали? Както бяхме някога, преди. Махна смече. Преди всичко това. Измъченият му поглед се взря за миг в тру. Липсваше ни. Усмихна се на феар. И двамата ни липсвахте. Дай вино, удина аз. Ледарийско питие каза Фер. Свикнах с вкуса му, братко. Трул и Фер последваха рулат във вътрешния отсек. Робът вече наливаше три бокала от сребро и злато, ледерийска направа. Трул бе объркан внезапният пробив във фасадата на рулат го беше стъписал, наранил го беше дълбоко, а не можеше да си обясни защо. Императорът подмина трона в центъра и се настани на сгаваем три крак походен стол до отрупаната с храна маса. Още два такива стола бяха поставени от двете му страни. Ролат махна с ръка. Хайде, братят, седнете с нас. Знаем, разбираме добре онова, което бяхме, като че ли е вече само пепел и братските ни чувства са обтегнати за жалост. Трул забеляза, че дори Феяр е стъписан. Седнаха на ниските столове. Не бива да бягаме от спомените си, каза Ролат, щом Модина му, му подаде бокала. Не е задължително родната кръв винаги да изгаря, братя. Трябва да има мигове, когато просто да ни. Стопля. Фяр се окашля. Вие също ни. Липсвахте, императоре. Стига. Никакви титли. Ролат, така ме е нарекал, баща ни, както са наричали всичките си синове, всичките ни безбройни предци на рода Много лесно е да се забрави. Один аз постави чаша в ръката на Феар. Пръстите му сякаш по своя воля се свиха около нея. Трул вдигна глава, щом робът пристъпи към него с третата чаша. Срещна очите на ледериеца и се смая от това, което видя в тях. Осегна и взе виното. Благодаря, Удинас. При думите му, Ролат трепна и почти викна. Той е мой. Очите на Трул се разшириха. Разбира се, Ролат. Добре. Да? Феар, трябва да ти кажа за Майен. Трул бавно се отпусна загледан във виното, което трепкаше в чашата в ръцете му. Все още виждаше погледа на роба, посланието, което сякаш съдържаше. Всичко е наред. Не я видях. Промълви колебливо Фиар. Напоследък е зле. Ролат го погледна нервно. Съжалявам, братко. Не трябваше да. Не трябваше да правя това. А сега, виждаш ли? Пресуши чашата. Още, Удинас. Кажи му. Обясни, Удинаас, така, че Феар да разбере. Робът напълни отново чашата и отстъпи назад. Срещна погледа на Феар. Тя е с дете. Вече няма съмнение, че сърцето й принадлежи на теб. Рулат искаше да не е така. Поне в началото. Но вече не. Той разбира. Но детето затрудни нещата. Усложни ги. Чашата в ръката на Фер не трепереше видимо, но Трул виждаше, че още малко и ще се разплиска, сякаш ръката на брат му изведнъж бе изтръпнала и станала безсилна. Продължавай. Няма прецедент, никакви правила няма за такива неща сред народа ви продължи уди нас. Ролат е готов да прекрати брака си с нея, готов е да поправи стореното. Ако не беше детето, разбирате ли, Феар Сенгар, това дете ще е наследник. Ролат го прекъсна с хриплив смях. Не наследник, Феар. Никога. Не разбираш ли? тронът ще си остане моето вечно бреме. Бреме. В името на сестрите, какво те е пробудило, Рулат? Кой те е пробудил? Труло рязко извърна очи към Одинас и съжали в ума си за внезапното озарение. Одинас. Този. Този роб. Одинас кимаше, без да откъсва очи от фер. Войнат, който отгледа това дете, ще е неговият баща. Във всички неща, освен вдаването на име, лъжа няма да има. Всички ще знаят. И ще има позорно петно. С което ще трябва да се справя, аз каза Фер. Ако избера да застана до Майен, бивше съпруга на императора, с дете, което не е мое и което да отгледам като първородно на моята жена. Точно както го казахте, Фарсенгар. Сенгар, Один аз отстъпи назад. Трул бавно се изправи, посегна и изправи чашата в ръката на Фер. Брат му се сепна, погледна го и кимна. Рулат, какво казва майка за всичко това? Майен се самонаказва с белия нектар. Не е лесно да се надвие такава. Зависимост. Урут се опитва. Феар простена и стисна очи. Трул видя как Ролат протегна ръка да докосне Феар, видя как се разколеба и се обърна към него. Кимна му. Да. Сега. Мигновен допир, който сякаш прониза Феар и той рязко отвори очи. Съжалявам, братко промълви Ролат. Феар се взря в лицето на най-малкия си брат. Всички съжаляваме. Рулат. За. Много неща. Какво каза Урут за детето? То добре ли е? Физически да. Но е попило страста на майка си. Знам, не заслужаваш всичко това. Фиар. Може би, Рулат. Но ще приема бремето. Заради Майен и заради теб. Дълго никой не проговори. Пиеха виното си и на Трул му се струваше, че между тях има нещо. Някаква част от живота му, за която си беше мислил. Не, че отдавна е отминала, а че изобщо не е съществувала. Седяха тримата. Братя и нищо повече. Нощта се спусна. Удинас поднесе храна и още вино. По едно време Трул стана алкохолът, беше замъглил всичко пред очите му и тръгна навън през платнените отсеци, незабелязано от Трулат и Феар. В една от малките стайчки с стени от зебло намери Одинас. Робът седеше на трикракото столче и вечереше. Вдигна глава, изненадан от внезапната му поява. Храни се спокойно, каза Трул. Заслужил си го, Удинас. Желаете ли нещо от мен, Трулсенгар? Не. Да. Какво си направил? Робът кил на глава. Не ви разбрах. С него? Какво си направил, Удинас? Не много, Трулсенгар. Отговори ми. Какъв си за него? Одина остави чинията си на земята, отпи от чашата вино. Поданик, който не се бои от него, предполагам. И само това. Чакай. Да, разбирам, но защо? Защо не се боиш от него? Один аз въздъхна и Трул разбра колко е уморен. Вие, всички е дур, виждате меча. Или златото. Виждате силата. Ужасяващата брутална сила. Робът свира мене. Аз виждам какво му отнема тя, какво струва на рулат. Ледарият съм все пак, добави той с гримаса. Разбирам от дълг вдигна очи. Трул Сенгар, аз съм негов приятел. Това е всичко. Трул го изгледа, после каза. Никога не го предавай, Один нас. Никога. Ледариецът извърна очи. Отпи отново. Уди нас. Чух ви отвърна му грубо робът. Трул се обърна да излезе, но спря и погледна през рамо. Не искам да се разделим така. Тъй че, один аз за това, което си направил, за това, което си му дал благодаря ти. Робът кимна, без да вдигне глава. Посегна и си взе чинията. Трул се върна в централния отсек и видя, че е дошъл Ханан Мосак. Говореше на рулат. Хул вярва, че е близо до един град, надолу по реката. На един ден път, може би. Но все пак това пътуване е необходимо, императоре. Ролат погледна сърдито към стената. Войските трябва да продължат. Към цитаделата Бранс. Никакво забавяне, никакви отклонения. Ще отида аз и Феар, и Трул също. Хул Бедикт ще ни води. И от нас ще дойде, разбира се. Единка Риснан каза кралят магиосник. И нашите нови демонски съюзници, двамата Кенлил, а? Добре, те също. Ще се срещнем при цитаделата Бранс. Какво има? Попита Трул. Какво се е случило? Нещо е пуснато на свобода, отвърна Ханан Мусак. И трябва да се премахне. Пуснато от кого? И с каква цел? Кралят Мак рамене. Не знам кой е виновникът. Но допускам, че е освободено, за да се бие срещу нас. Някакъв демон? Да. Мога само да усетя присъствието му. Волята му. Не мога да го определя. Градът се казва Брус. Трул кимна замислено. Да можеше и Бинадас да е с нас. Рулат вдигна очи. Защо? Трул се усмихна, но не каза нищо. След малко Феар и Сумтя и кимна. Ролат също се усмихна. Ханан Моса ги изгледа поред. Не разбирам. Императорът се изсмя. Грубо, но и малко горчиво. Изпращаш ни на поредния подвиг. Ханан Мосак пребледня. Ролат се изсмя пак, този път с нескрита насмешка. Феар и Трул се разсмяха с него, а Ханан Мусак зяпна невярващо. Много вино бяха изпили, каза си по-късно Трул. Това беше. Много вино. Серен педак и бойците от Пурпурната гвардия подкараха конете си през канавката и спряха в края на зеленото поле. От градската порта се бе появил авангардът на батальона на търговците и аквиторът позна преда Унутал Хеба си яздеше начало на, на синка в кон с бяла грива. Животното мяташе нервно глава и тъпчеше нетърпеливо с копита. Ако не внимава, този звяр ще започне да скача от за лоста. И тя ще се изтърси по задник насред пътя. Което наистина би било лоша поличба, каза Серен. След малко преда успя да окрути коня. Усещам, че ще падне голямо чакане въздъх на лоста. Виждам кралския батальон и батальона на търговците. Не зная кои други сили са в Ледерас. Не мислят, че южните батальони и бригади са имали време да стигнат до тук, което е неприятно. Помисли за миг и добави: Ако прекусим това поле, можем да хванем край речния път и да влезем през рибарската порта. Това ще означава да мина през две трети от града, за да стигна до дома си, но пък корабът, за който сте се договорили, ще ви е наблизо. Лоста свираме, не. Ще ви придружим до вратата ви, Аквитор. Не е нужно. Все едно, така сме решили. Тогава, ако не възразявате. Нека да е рибарската порта? Водете, Аквитор. Ариергардните части на кралския батальон бяха завили в пресечката пред вечния дом и вече крачеха в стегнат марш по булевард седмото затваряне. Крал сгара Дисканар, който стоеше на терасата на първо крило да гледа официалното тръгване на преда още от зори, най-сетне се обърна и влезе вътре. Инвеститурата скоро щеше да започне, но Бриз Бедикт знаеше, че разполага с още малко време, преди присъствието му да стане наложително. Четирима от гвардейците му бяха на терасата с него. Брис привика единия и нареди. Намери ми пратеник. Слушам, сър. Бриз зачака, загледан над града. Въздухът бе натежал не само от влагата и зноя. Пратеникът дойде жена, която беше наемал често и знаеше, че може да й се довери. Занеси съобщение на брат ми Техол в дома му. Той на покрива ли ще? Така очаквам. Съобщението е следното да си стои там. И още едно за брата Шеванкрат, който пази Техол. Име. Джеро Неберикт. Това е всичко. Ясно, сър. Върви! Тя тръгна. Бриз закрачи по тесния коридор в крилото на второто ниво. В другия край стъпалата водеха надолу към преддверие. Част от централния куполен комплекс. Там завари Финат Морох Неват седеше на една каменна скамейка. Бриз, чаках те. Надявам се, че не е отдълго. Какво искате от мен, Финат? Вярващ ли в богове? Изненадан, Бриз помълча малко и отвърна. Боя се, че не разбирам уместността на този въпрос. Морохневат бръкна в кисийката на бедрото си и извади отчука на плочка, каквито можеше да се намерят сред гадателите по пазарищата. Кога за последен път си говорил с Торудъл Бризат? Първия консорт го няма в двореца и в двата двореца от вчера, каза Бриз. Първият внух Нифадас заповяда всеобщо издирване и се реши, че Торудъл е избягал. Не е съвсем изненадващо. Морох подхвърли плочката и Брис и инстинктивно я улови с лявата ръка. Погледна керамичния правоъгълник. Пожълтяла по краищата и нашарена с пукнатини, рисунката се свеждаше до няколко стилизирани штриха, но Брис все пак я разпозна плочката на блудния. И какво от това морох? Войникът се изправи. Беше отслабнал, забеляза Брис и сякаш се бе състарил с 10 години, откакто се бе включил в мирната делегация. Той е бил тук. През цялото време. Кучият му син е бил под носовете ни, Брис Бедикт. За какво говориш? за блудния. За първия консорт Турудъл Бризат. Това е нелепо. Има малко по-грубо определение – Бриз. Кралският защитник го погледна. Как стигна до това необикновено заключение, Морох? Всяко поколение е имало Турудъл Бризадовци О с различни имена, но е бил той. Сцени погублените, картини. Мини и огледа кралската колекция. Брис всичко е там, в главния коридор, и скоро ще бъде преместено. Било е тук, пред очите на всички, стига да намерят повод да погледнат. И какъв повод намери ти, морох? Гримаса. Той ме помоли да направя нещо за него. Брис и сумтя. Нали е Бог? Уж, защо ще му трябва помощта ти? Защото каза, че ти ще си много зает. Брис изпомни последния си разговор с Турудъл Бризат. Краят на моята обективност. Нещо такова. Признавам, че изпитвам известен скептицизъм, Морохневат. Остави го за малко на страна, Брис. Тук съм, за да ти поискам съвет. Нека допуснем най-лошото един Бог да те моли за помощ. Предполагам, че трябва да се преценят възможните мотиви и последствията от приемането или отхвърлянето на молбата. Да. Това, за което моли, ще бъде ли от полза за ледер? Той каза, че ще бъде. Къде е сега? В града някъде. Наблюдавал е последните бежанци, пуснати в града, от крепостната стена, така поне ми каза един от стражите ми. В такъв случай, Морох, според мен трябва да направиш каквото те моли. И да пренебрегна дълга си да браня краля. Предполагам, че според Бога тази задача се пада на мен. Двамата степ сме почти равни, Брис. Знам. Може би вярваш, че си по-добрият от двама ни. Аз вярвам в обратното. Не, ние ще вземем това решение, Морох. Морох го изгледа продължително, после отрони. Благодаря ти за съвета, Финат. Коле бая се да го кажа, Морох неват. Но дано блудния да е степ. Не е смешно, отвърна мечоносецът, обърна се и се отдалечи. Брис слезе по стълбите. Стигна до главния коридор, спря и се огледа. Стените бяха избърсани, пръхът по пода изтрит. Наоколо се движеха стражи и дворцови служители, подготвяха всичко за предстоящата церемония. Мнозина извръщаха погледи към спящата фигура, свита на кълбо над централната плоча в средата на коридора. Брис въздъхна и се приближи до Курукан. Седа! Старецът не издаде звук. После се завъртя с гръб към Брис. Събуди се, цеда. Моля те. Курокан вдигна глава, зашари с ръце по пода за лежащите до него лещи, вдигна ги към лицето си. Кой ме вика? Аз съм Брис Бедикт. А, Финат? Курокан вдигна очи. Изглеждаш добре. Но ти не. Седа, инвеститурата ще започне скоро. Освен ако не искаш да принудиш крал Езгара Дисканар да те заобиколи по време на тържествената процесия, ще трябва да се отместиш. Не. Старецът пак се просна върху мраморната плоча. Не трябва. Това е мое моето място. Настояваш да отстъпи в страни. Седа, рискуваш да си навлечеш гнева на краля. Важно ли е? Ни най-малко. Пръстите му задраскаха по пода. Това е мое. Предупреди го, Финат. Предупреди краля. За кое? няма да бъда отместен. И който се опита, ще бъде изгорен на пепел. На пепел, Бриз Бедикт. Бриз се огледа. Бяха се струпали хора да чуят разговора. Финадът се намръщи. Вървете си. Всички. Хората се пръснаха. Брис се наведе към цеда. Последния път имахте четки и бои. Какво стана с тях? Четки и бои. Очите на седа примигаха за тлещите. Няма ги. Изчезнаха. Кралят вече те вика. Финат. Готов е да започне процесията. Нифадас идва, той ще недоволства. Но все едно. Публиката ще е малка, нали? Важно ли е? О, да. Най-добре кралят да не ми обърне внимание, обясни му това. Брис. Финадът се изправи. Добре, цеда. Чудесно. Хайде, върви си. Не мирише добре. Трул извърна очи към демона Кенрил, а, който бе проговорил. Съществото беше по-високо от тайст едор на конете им. Лице с по-остри черти от тези на люлек, черно като изсечен базалт, горните и долни кучешки зъби се подаваха остри и лъскави като сребро. Кожена яка, ризница от бронзови плочи, са засъхнала по тях сол и потъмнели от патина. Тежък кожен колан, на който бе окачен огромен крив меч. Кожени гамаши сиви и плътни. Демона до него се различаваше само по избора на оръжие грамаден чук, стиснат в двете му облечени в тежки метални ръкавици ръце. Вторият кенрил, а се озъби. Мирише на вкусно. Разцепени кокали, каза другият. Костен мозък. Вонятът, за която говореха, беше като отгниещи трупове бяха стигнали до края на полето, отвъд което се издигаше палисадата на град Брус. Наоколо имаше гробни могили, едната разровена. Не се виждаше жива душа. Братят, слезте и пригответе оръжията си, каза императорът. Трул скочи от коня и се обърна. Къриснан, можеш ли да доловиш нещо? Лицето на младия магиосник Арапай беше пребледняло. Той кимна. В граде, мисля. Знае, че сме тук. Ролат стисна меча с две ръце и го вдигна. Одина аз, ти остани с конете. Фяр вляво от мен, трул в дясно. Къ Риснан, стой на пет крачки зад нас демони от двете ни страни. Може ли първо да ядем и да пишкаме? Пишка ми се. Да беше помислил за това, преди да тръгнем, каза първият демон. А ти да беше ял. Имахме резервни коне, колкото щеш. Тишина и съска императорът. Слушахме ви през целия път. Престанете да не реша първо вас да убия. Няма да е разумно, каза вторият Кенрил. А, надушвам повече от месо. Надушвам, че нещото още е живо там. И не е приятно. Усещам му вкуса, каза първият демон. И ми се повръща. Да беше помислил за повръщане, преди да тръгнем, каза вторият. Мисля за повръщане всеки път, щом те погледна. Стига, Извинявам се за брат ми, каза първият демон, а аз за моя добави вторият. Странни тирани Трул стисна копието си и застана до Ролат. Тръгнаха през полето. Щом стигнаха до изкупа, видяха първите тела. Смазани, нахвърлени на дъното на дълбокия изкуп. Работници и войници. Потъмняла и подута от жегата плът бръмчаха мухи. Заобиколиха рова и се приближиха до града. Портата беше избита навътре, двете тежки крила бяха паднали. Някъде вътре в града лаеше псе. Улицата беше затрупана с тела. Вратите на всяка къща и сграда също бяха избити навътре. Напред и вдясно два коня стояха впрегнати, фургонът, който бяха теглили, бе преобърнат. Умората и напрежението бяха изтощили животните и едното беше клекнало. Трул се поколеба, после закрачи към тях и извади ноже си от канията. Другите изчакаха, докато режеше тъкъмите да ги освободи. Животните не бяха в състояние да побягнат, но се затътриха бавно на треперещите си крака. Трул се върна до рулат. Идва, каза първият демон. По главната улица излетя ято с курци и закръжи между сградите. Птиците сякаш кипнаха на черна грамада срещу тайст Едори Кенрил, а? А сред птиците крачеше висока призрачна фигура с бяла кожа и бледоруса коса, провиснала на спластени кичури до раменете. Съществото беше с кожа на ризница, напукана и почерняла. Нещо странно имаше в крайниците му. Не е въоръжен, каза Фер. Но е той със казът него къ риснан. Скорците се завъртяха на високо и накацаха по околните стрехи. Съществото спря на 10 крачки от тайст Едор и демоните и каза. Мирно е. Нали? И тихо. Аз съм император Ролат на Тайст Едор, каза Ролат. Кой и какво си ти? Аз съм Фуркрула Сейл. Казвам се Лазур. Значи си демон. Главата се кривна. Така ли? Това не е твоят свят. Не е ли? Ролат се извърна. Премахни го, К. Риснан. Не мога, императоре. Шумът от присъствието ви буди смут, каза Лазур. Трул забеляза, че съществото има повече стави в ръцете и краката, а и нещо като панти по гръбнака. Движеше се странно отпуснато. Смут ли? попита Ролат. Желая отново да има мир. Щом търсиш мир, просто трябва да се обърнеш и да си идеш. Лазур намеси се, Фер. Иди си. Да си идеш, значи да идеш другаде. Не мога да се оттегля от безредие, защото ще ме последва. Мирът трябва да се въдворява там, където се озовеш. Едва когато раздорът спре, ще има мир. И Форкрула Сейл пристъпи напред. Внимавай, израмжа един от демоните. Лазур се понесе напред като вълна, а скорците отново взривиха небето. Оръжието на Трул беше с най-дългия обхват, но той не се и опита да промуши съществото. Беше вдигнало ръце да отблъсне атаката и Трул предпочете да удари по тях с висок замах с дръжката на копието. Дясната ръка на Лазур се уви около нея като змия и стисна. Рязко огъване и черното дърво изпръщя, а после се разцепи. Червената му сърцевина лъсна по дължината на процепа. Трул едва успя да усети сблъсъка когато лявата ръка на Лазур замахна. Два пръста го докоснаха после по слепоочието. Вече падаше, но усети как се изви вратът му от удара. Ако беше останал прав, ако се беше опитал да устои, вратът му вече щеше да е прекършен. Летеше с рамото напред. Падна и зарита. Фяр се беше присвил и атакува ниско, миг след замаха на Трул, посече косо и напред, за да порази Форкрул, а сейл в коляното но кракът се изви назад, коляното се сгъна навътре, а в същото време Лазур посегна с лявата си ръка и сграбчи острието на меча. Изтръгна го от десницата на Фер, пръстите стиснаха и прекършиха желязото. Трул и Фер се бяха провалили, но бяха направили това, което се искаше от тях. Фланговите им атаки бяха предшествали атаката на Ролат, за да се открие Лазур за удара на императора. Мечът на Ролат се завихри като мъгла, засвири във въздуха. Но без да порази Форкрул, а Сейл като че ли просто се разливаше около него. Лазур захвърли меча на Феар и пристъпи напред. И впи пръсти като шипове в гърдите на Ролат, през ризницата от златни монети пръстите се хлъзнаха между ребрата и пронизаха сърцето, после дръпнаха рязко. Императорът рухна. Лазур се завъртя към Фер. И полетя назад, на 8 или повече крачки във въздуха, едва избегнал замаха на чука, който се натресе в коравата пръст на улицата. Лазур отстъпи още няколко крачки назад, щом другият демон връхлетя срещу него с грамадния крив меч, заиграл в ръцете му като кама. Трул се надигна с усилие. Завъртя се, за да измъкне ново копие от колчана под седлото на коня. И видя, че Одина стича към него. Носеше цял наръч в прегръдката си. Трул грабна едно, и извъртя се и скочи над тялото на Рулат. Съществото от расата на Форкрул Асейл беше скочило вляво, при свито под удара на огромния меч. Демонът го изрита с все сила в хълбука. Ударът го отхвърли назад, той тупна на земята и се превъртя два пъти преди отново да стъпи на крака. Но трул чу как изпращяха ребра. Демонът отново настъпи, този път от дясната страна на фуркрула Сейл. Миг преди да влязат в схватка, трул хвърли копието. Лазур не го видя. То го удари малко под лявата ключица, и съществото залитна. Кривият меч на демона го удари в дясното бедро и изкънтя в коста демонът го изтръгна. Трул изпъна ръка назад и му подадоха ново копи. Пристъпи напред. Форкрула Сейл вече бе измъкнал копието от рамото си и отблъскваше ударите на меча с ръце. Другият демон връхлиташе от лявата му страна, вдигнал високо чука. Светло синкава кръв бликна от двете рани, които сякаш започнаха да се затварят пред очите на Трул. Лазур отново скочи назад, обърна се и побягна. Двамата Кенрил а се присвиха, готови да го подгонят. Стой! Изрева Тру! Оставете го! Одинас беше застанал над тялото на Ролат. Няколко крачки по-назад стоеше младият К. риснан лицето му бе смразено от ужас. Клатеше невярващо глава. К. риснан. Обезумелите очи се извърнаха към Трул. То ме отхвърли. Силата ми, когато императорът умря, цялата сила отхвърли я. Е. Демоните се приближиха. Оставете го на нас, каза първият и избърса синкавата кръв от кривото острие, да каза другият. Изобщо не бяхме чували досега за тези форкрула сейл, но решихме, че не ни харесват, допълни първият. Никак. Ще го догоним и ще му го кажем. Одинас, колко? Промълви Феар, без да откъсва очи от рулат. Не много отвърна Одинас. Ще чакаме ли? Мислят, че ще е най-добре, каза Одинас. Феар се потърка по челото, стана и отиде да прибере меча си. Вдигна го, огледа го и го захвърли погледна през рамо към Трул. То счупи и черното дърво. Видях отвърна с гримаса Фер. Второто копие го хвърли добре, братко. Все пак братята знаеха. Без Кенрил, а сега щяха да са мъртви. Можем ли да го подгоним вече? Попита първият демон. Фер помисли и каза. Вървете двамата Кенрил, а забързаха по улицата. Можем да хапнем пътюм. Добра идея, братко. Някъде в града псето продължаваше да лае. Трябва да му помогнем, каза Сандалат Друкурват. Уидъл я изгледа на криво. Стояха в края на зелената мурава над морския бряг. Младият тайст Едор седеше свит на кълбо долу на пясъка. И продължаваше да крещи. Не му е първото гостуване тук, каза Уидал. Как ти е главата? Попита тя. Боли? Тайст Едор вдигна глава и зяпна Уидал и жената Тайст Андии застанали до ковачницата. Уидал! Ковачът повдигна вежди, макар че движението го накара да потръпне и рече. Обикновено не е толкова разговорлив, каза го на Сандалат Друкорлат. После се обърна към младия. Ролат, не съм толкова жесток да ти казвам добре дошъл. Коя е тя? Коя е тази? Предателка. Жалка картинка и сумтя сандалът. И Божият меч е в ръцете му. Грешка. И така да е, нямам намерение да му го казвам, отвърна тихо и дал. Ролат се изправи с мъка и изпъшка. То ме уби. Да отвърнал и дал. Явно. Каквото и да е това то. Форкрула сейл. Сандалът се вцепени. Трябва по-внимателно да си подбираш враговете, Едур. Ролати отвърна с почти истеричен смях и се закатери към тях. Да избирам ли? Аз нищо не избирам, Жено. С всички е така, Едур. Какво търси тя тук, Уидал? Сакатия Бог реши, че имам нужда от компания. Освен трите побъркани нахта. Любовници ли сте? Стига глупости, изръмжа сандалат. Тя ти го каза, добави Уидал. Ролад ги подмина и измърмори през рамо. Трябва ми мечът. Двамата се обърнаха и го изгледаха. Мечът му. Онзи, който Богът те е накарал да направиш ли. Уидел кимна и каза. Но не съм виновен. Бил си принуден. Бях. Не оръжието е, е злото, а този, който го владее. Той я изгледа. Не ми пука дали ще ми спукаш пак черепа. Наистина започвам да те мразя. Уверявам те, че чувствата ни са взаимни. Уидал и обърна гръб. Аз се връщам в колибата си. Не се и съмнявам, сопна се тя зад него. Да се молиш и да мрънкаш на своя бог, сякаш ще си направи труда да се вслуша в жалкият тих ленч. Надявам се да прояви жалост към мен, отвърна през Рамо Уидъл. Че защо да го прави? Той не отговори и разумно запази усмивката за себе си. Застанал на 10 крачки в страни от трона, Бризбедикт гледаше тържественото влизане на крал Есгара Дисканар в куполната зала. На лицето му се бе изписало леко раздразнение тъй като бе принуден да заобиколи свитата трепереща фигура на Цеда Курокан, но това премеждие вече бе зад гърба му и Брис видя как езгара бавно възвръща строгата си тържествена физиономия. В тронната зала го очакваха висши сановници и гвардейци. Първият внух Нифадас бе застанал вдясно от трона и държеше върху кърваво червена възглавничка короната на ледер. Първата конкубинка Нисъл бе коленичила в подножието на подиума от лявата страна. Освен Брис и шестимата му гвардейци тук, бе и Финат Джерон Еберикт с шестима от дворцовата стража. И това беше всичко. Инвеститурата на този ден, деня е на седмото затваряне или почти, тъй като нямаше единодушие за точната дата, щеше да бъде видяна само от тези мълцина. Не според първоначалния замисъл, разбира се, но имаше нови размирици последното стълкновение бе най-кървавото до сега. Името на краля се бе превърнало в проклятие за гражданството. Списъкът на поканите бе съкратен като мярка за сигурност, ала въпреки това Бриз беше изнервен заради присъствието на Джерун Еберикт. Кралят се приближи към подиума, дългите му купринени роби се хлъзнаха след него по лъскавия мраморен пот. В този ден Ледер става империя високо казани Фадас. Гвардейците изпълниха команда за почест, запазена само за царствения род и замръзнаха, неподвижни като статуи. Езгара Дисканар се качи на подиума и бавно се обърна. Първият е внух пристъпи пред него и му поднесе възглавничката. Кралят взе короната и я сложи на главата си. От този ден каза ни Фадас, докато отстъпваше назад, Ледер се управлява от император. И се обърна. Император Езгара Дисканар. Гвардейците отпуснаха колянов команда свободно. И това е всичко. Езгара седна на трона. Състарен, уязвим и безсилен. Прозорците бяха затворени плътно. Пътеката беше обрасла с бурени, диви лози се бяха увили по стените от двете страни на стъпалата на входа. От към улицата зад тях се носеше миризма на пушик и далечен рев някъде от пълзящия квартал, отвъд езерото пропада, знак, че е започнал поредният метеж. От рибарската порта Серен Педак и спътниците и от Пурпурната гвардия яздаха ходом по затрупаните улици. Следи от плечкосване, трупове, притичващи пред тях фигури в страничните улички и проходи. Опожарени сгради, глутници подивели гладни псета, беженски семейства, свили се на завет тук, там, кралският град Ледерас като че ли беше затънал във варварство, а врагът все още бе на много левги отвъд хоризонта. Беше стъписана и дори оплашена от това колко бързо е рухнало всичко. Въпреки цялото и отвращение и презрение към нравите на собствения и народ, някъде дълбоко в нея беше останала заровена вяра в родената издръжливост на ледериите. Но тук, пред очите й, бе доказателството за внезапно и дълбоко падение. Отприщени алчност и диващина, страх и паника отключили стихията на бруталността и безкруполното равнодушие. Подминаваха трупове на граждани, оставени да издъхнат на улицата сред локви кръв. По една от широките улици, близо до канала, беше минала озверяла тълпа, може би само преди половин ден. Личеше, че войниците са се опитали да спрат метежниците и че са били изтласкани с бой. Сградите и богатите имения от двете страни бяха оплечкосани. Улицата беше хлъзгава и лепкава от кръв, а коловозите от фургони показваха, че поне тук градският гарнизон се е върнал, за да откара труповете. Лосте и бойците му почти не проговориха през целия път, а и сега, когато спряха пред дома останаха на конете, с ръце на оръжията и на штрек. Серен слезе. Лоста и Корло я последваха. Изглежда непокътнато, каза магът. Вътре няма нищо ценно за грабене, както казах, отвърна Серен. Това не ми харесва, промълви вреченият. Ако бедата почука на вратата, аквитор. Няма тези бунтове няма да продължат. Колкото повече се приближава армията на Едор, по-кротко ще става. В Трейт не стана така. Да, но тук ще е друго. Не разбирам защо смяташ така, каза Лоста и поклати глава. Идете да си потърсите кораба, каза Серен и се обърна към другите. Благодаря ви на всички. За мен бе чест, че се запознах с вас и пътувах в компанията ви. Пази се, момиче промълви Корло. Тя сложи ръка на рамото му и го погледна в очите. Той кимна и пак каза. Внимавай! Чули го? Да. И главоболието ми го доказва. Съжалявам. Постарай се да запомниш, серен педак. Мокра е коварен лабиринт. Ще се опитам. Обърна се към лоста. Щом намеря работодателя ни и настаня хората си, ще те навестя. Тъй, че не е нужно да се размекваме, каза той. Добре. Не е повече от ден и ще се видим пак. Аквитор. Тя кимна, Вречения и магът се обърнаха, яхнаха конете и отрядът си тръгна. Серен ги погледа още малко, после се обърна и тръгна по пътеката. Ключът за сложния механизъм на бравата беше под втората плоча. Вратата изкърца и е лъх на миризма на прах. Влезе и затвори. Сумрак и тишина. Постоя дълго така, загледана в изпънатия напред коридор. Вратата в другия край беше отворена и се виждаше стаята зад нея, осветена от прашните слънчеви лъчи, идващи от двора и зад къщата. Точно пред нея беше високият стол, покрит с муселин. Стъпка, още една. Напред по коридора. Малко пред входа за стаята гниещото телце на мъртва сова лежеше на пода като заспала пристъпи на пръсти покрай нея, влезе в стаята и усети лекия полах от щупения прозорец, совата сигурно беше влетяла от двора през него. Мебелите от двете страни тънаха в призрачни сенки, но това, което привлече погледа й, бе столът. Тя отида до него и седна, без да свали плата. Муселинът си издърпа навътре, щом тя се отпусна на меката седалка. Серен примига и се озърна. Сенки. Тишина. Смътен мирис на гнило. Мъртвата сова зад прага. Империята на серен педак прошепнаха устните й. Никога не се беше чувствала толкова сама. В столичния град Ледерас, докато отрядите войници на Джерон Еберикт просичаха с мечове пътя си през гъстата човешка гмеш, част от процесия на верни на краля граждани, тръгнали към вечния дом – за да придружат с възторжените си възгласи коронясването, граждани, чиято кръв сега се плискаше по каменните плочи, за да ознаменува този славен ден, докато десетки хиляди скорци кръжаха все по-близо над старата кула, до скорошния азад, превърнал се в крепостта на смъртта, докато Техол Бедикт вече не на покрива си се промъкваше по улици и улички на път към кантората на Селуш по заръка на Шуркелале, докато детето Кетъл, мъртво доскоро, но вече много живо, седеше на стъпалата на старата кула, тихичко си пееше и плетеше венци от трева. Докато лъчите на слънцето мятаха коси снопове през мъгливите пушици, камбаните започнаха да бият. Възвестяваха раждането на империята. Края на седмото затваряне. Но книжниците бяха сгрешили. Седмото затваряне те първа щеше да дойде. След два дни облегнат на една стена, недалеч от стария дворец, изкръстил ръце. Първият консорт Торудал Бризат, богът, известен с прозвището Блудния, погледна в небето към облака с курци, щом камбаните закънтяха. Неприятни птици, каза. Скурци. Още два дни. Ужасно трагична грешка в сметките, опасявам се. Ужасно трагична, под басейна зееше огромна подземна пещера с стени и таван, покрити с рунлива шуплеста кора. Ако някой можеше да застане сред тази древна кухина, дъждът, сипещ се над главата му, щеше да е непрестанен. Въпреки това, единадесет реки се вливаха в блатата, които един ден щяха да се превърнат в град Ледерас, а процесът на ерозия, завършил с пропадането на басейна и катастрофалното пресъхване на реките и блатата, беше дълъг. Така, колкото и малко да е езерото пропада, струва си да припомним необикновената му дълбочина. Езерото всъщност е като капак към покрива с пещерата отдолу за къща. Ето защо засмукването в дълбините му на рибарската лодка на Бурдос, единствения рибар в езерото пропада с мрежи и всичко не трябваше да изненада никого. Нито фактът, че от тогава насетне, след като толкова много хора бяха видели потъването на Бурдос, никоя друга рибарска лодка не беше порила вече водите на езерото. Все едно, мисля, че говорех за внезапното сливане на всички тези реки, за притока на блатните води събитие, случило се много преди районът да бъде населен от колонистите. Гледката трябва да е била изключително драматична, нали, колеги? Отказ от геологичната история на Ледерас, лекция, изнесена от кралски географ Тула Редсънд на 19-та ежегодна конференция на Академия Кътър, мигове преди голямото срутване на тавана на Академията. Преразказано от единствения оцелял Айбъл Стрелицата. Нищо естествено нямаше в прахта, извисила се като изполин над Едорското воинство. Армиите се спуснаха от север и тръгнаха на позиции срещу цитаделата Бранс. Охреният облак надвисна като застинала вълна над водопад, свирепи ветрове заплющяха на юг от двете му страни, понесли пепел и пръст в тъмни, злокобни приливи срещу чакащите ледерийски армии и голите хълмове зад тях. Императорът на Тайст Едор бе преоткрил славата на съживяването на мъртвите. Всяка смърт беше поредното стъпало в извисяването му към несъкрушимо господство. Съживяването както вече бе разбрал один аз, нито носеше мир, нито беше безболезнено. Идваше с писъци, с раздиращ въздуха крясък. Идваше с буйна и неустоима болка, която разкъсваше разума на Ролат така, както щеше да разтързае всеки друг, понесъл същото проклятие. А в ума на Роба вече нямаше никакво съмнение, че мечете и неговият дар са прокълнати и че Богът зад всичко това, ако наистина беше Бог, е обзето от безумие същество. Този път братята на Ролат бяха видели пробуждането му с очите си. Один аз не се изненада от ужаса изписал се на лицата им при първия писък на императора. Бяха видели конвулсиите, разтърсили тялото на Ролат от мръсно злато и съсирена кръв, Хладната неземна светлина наново блеснала в ужасяващите му очи. А той ги беше видял замръзнали, неспособни да се приближат, не можещи да побягнат, стояха взрени в ужасната истина. Може би някъде след това, след като това смразяване се стопи, след като сърцата им забиха, отново имаше съчувствие. Ролат плачеше, а Одинас го беше прегърнал през раменете за отеха. Афеар и Трул продължаваха да гледат. Младият Кариснан седеше свит и онемял на земята зад тях, докато императорът най-сетне отново не намери себе си детето и братът и наскоро окървавеният войн, който беше някога и пак хвана меча, все още при свит и треперещ, но жив. Дума не отрониха на връщане, но от бързане изтощиха конете за всички, освен за а сездата си, беше чисто бягство. Не от Форкрул, а Саил и неговата склонност към мира на студените трупове, а от смърта. И от прераждането на императора на Тайст Едор. Присъединиха се към армията на пет левги от цитаделата Бранс и получиха донесението на ханан мосък, че е установен контакт с кариснан от другите две армии и че всички се приближават към бойното поле, където, по свидетелството на духовете Сенки, ги очакваха ледерийските сили. Подробности: трескавата суматоха на последните приготовления. Один беше безразличен към тях към шепнещия ред в привидния хаос. Армията крачеше напред като някакво безглаво преселение, всеки звяр тласкан напред от неумолимия инстинкт на насилието. Армиите винаги крачеха от сложност към простота. Точно тази малка подробност ги тласкаше напред. Очакваше ги поле, на което всичко щеше да се опрости, на което прахта. Писъците и кръвта носеха хладна яснота. Това бе хладната жажда на войни и войници, на властници, крале и императори. Тази проста механика на победа и поражение, съвършената уловка, която щеше да привлече всяко око, всеки ум, съблазнен от опрощаващата игра. Очи, съсредоточени върху везните. Броиш теглилките и се взираш в поклащащите се блюда, наблюдаваш трупащите се тела като трупащи се монети и времето изчезва, умът се упражнява в безбройните и безплодни повторения на воденичното колело и целият свят се затаява и замъглява за миг. Стига никой да не разтърси масата. Одина завиждаше на войните и заради простичкия им живот. За тях нямаше връщане от смъртта. Говореха просто с езика на отрицанието. Биеха се за себе си, за другаря до себе си и дори смъртта имаше цел, той вече бе убеден, че това е един от най-редките дарове. Или така трябваше да бъде, но знаеше, че няма да е така. Оръжието на предстоящото сражение беше магията. Може би всъщност тя щеше да се превърне в лицето на бъдещите войни по целия свят. Безумното унищожение, заличаването на неизброими животи от лицето на живия свят логично продължение на властници, крале и императори. Войната без блъсък на воли, над превара, безразлична към собствената си цена, стремеж да се види кой ще мигне пръв с пълно безразличие към изхода. Войната упражнение не е по-различно от жътвата на пари на търговски уеми и поради това безкрайно елементарна. Тайст Едур и съюзниците им се подреждаха срещу ледерийските войски, притъмняваше слънчевите лъчи, едва се промушваха през надвисналата вълна прах. Тук там изтрещяваше магия и въздухът блясваше от колебливите изблици на силата, държана в готовност от двете страни. Одина аз се чудеше дали някой, който иде, ще преживее този ден. И какви уроци ще се извлекат от тази битка оцелелите. Понякога играта стига твърде далеч, тя стоеше до него мъничка, смълчана, загърната в мека нещавена сърнешка кожа. Не беше казала нищо, не бе обяснила защо го е потърсила. Не знаеше какво е на ума, не можеше да отгадне мислите й. Незнайни и дълбоко неразгадаеми. Но я чу как вдиша треперливо. И я погледна през рамо. Отоците почти са зараснали. Пърнатата вещица кимна. Би трябвало да ти благодаря. Не е нужно. Хубаво Сякаш се поколеба: Не би трябвало да го казвам. Не знам какво да мисля. За кое? Тя поклати глава. За кое, моля ви се? В името на блудния один аз. Ледър скоро ще падне? Вероятно. Дълго и упорито гледах ледерийските сили. Виждам онези, които трябва да са маговете, пръснати са между редиците. Но не виждам цеда. Трябва да е там. Как може да го няма? Одина аз не отвърна. Ти вече не си длъжник. Важно ли е това? Не знам. Замълчаха. Стояха на възвишението на северозапад от бойното поле. От мястото им добре се виждаше на срещната стена на самата цитадела грубовато внушително укрепление, надвиснало над врязана отвесно в хълма страмнина. От двете страни на стената се извисяваха ъглови кули и навсяка бе вдигната тежка мангонела. На кулите стояха и магове, вдигнали нагоре ръце беше явно, че подготвят ритуал, свързващ двете позиции. Сигурно беше нещо отбранително, тъй като ядрото на кралския батальон бе разположено в подножието на цитаделата. На запад от този батальон към хълмовете се изпъваше немного висок хребет, а от другата му страна бяха разположени части на кралската тежка конница и разцепената бригада. На запад от него стояха в готовност ротите на батальон Змийски пояс, защитени по фланговете с части на бригадата Червена ярост, изтеглени до най-западния край на хълмовете Бранс и Руслото на реката Дисент на юг. По-трудно беше да се различи подреждането на ледерийските сили на изток от Кралския батальон. Източно от цитаделата имаше изкуствено езеро, а на север от него, успоредно на батальона, беше батальонът на търговците. Друга река, по-скоро от точен канал, се виеше на северо-исток по десния им фланг и силите на Ледер от другата страна възнамеряваха да използват пресъхналия ров като отбранителна линия. Тъй или иначе, армията на Ролат щеше да е западният корпус на Едурското настъпление. В центъра беше войската на Феар, а по наисток, отвъд варигата по-малки хълмове и пресъхнали стари езера, се приближаваше армията на Томати Бинада Сенгар и идваше от град Петте Възвишението, на което стояха Одинас и пернатата вещица, бе обкръжено от духове сенки и за Одинас беше ясно, че около тях е опасана защитна магия. Отвъд възвишението, скрити от застаналите една срещу друга армии, чакаха жените, старците и децата на Едор. Майен беше някъде сред тях, все така унила и под преките грижи на самата Урут Сенгар. Той пак погледна пернатата вещица и попита – виждала ли си Майен? Не. Но чух някои неща. Какви? Зле е, уди Гладува. Хвана ли се една робиня да й носи бял нектар? Екзекутира ли се я? Коя? Бетра. Одина я помнеше старица, която бе преживяла целия си живот в дома на родителите на Майен. Мислило е, че прави добрина, продължи пернатата вещица и свира мене. Сигурно. Не можеш да спреш изведнъж белия нектар. Човек трябва да го отвикне. Да го намалява постепенно. Знам. Но са притеснени за детето, което носи. А то сигурно страда по същия начин. Пернатата вещица кимна. Урут не слуша съветите на робите. Погледна го в очите. Всички те са се променили. Один аз. Все едно, че са в треска. Спламнали очи. Да. Като че ли не го осъзнават. Не всички перната вещице. Кой? Той се поколеба. Трулсенгар. Не се заблуждавай. Отровени са всички до един. Империята, която идва, ще е ужасна. Имах видение. Виждам какво ни чака. Один аз. Човек може да разбере какво ни чака и без видение. Тя се намръщи, скръсти ръце и сърдито погледна нагоре. Каква магия е това? Не знам, отвърна Одинас. нас. Нова. Или? Стара. Какво изпитваш от нея, перната вещице? Тя поклати мълчаливо глава. Ханан Мосак борави с нея, каза след малко Одинас. нас. Виждала ли си ги неговите Кариснан? Тези в армията на Фиар Сенгар са деформирани. Магията, която използват, ги изкривява. Урути останалите жени се придържат към Куралт Емурлан, каза пернатата вещица. Държат се все едно, че са във война на воли. Не мисля, че... Почакай! Одина аз при сви очи. Започва се. Алрада Ан се озъби и викна. Ето, че вече сме свидетели, Трул Сенгар. Точно това означава днес да си войн на Едур. Може би няма само да гледаме отвърна Трул. Може би и ще мрем. Черната прах се извина гъсти стълбове, които запълзяха към мъртвата зона между двете армии. Трул погледна през рамо. Феар стоеше сред своите войни. Пред него бяха застанали два мъка Риснан, единият оцелял от високи форт, другият изпратен за подкрепление от армията на Ролат. От двамата заклинатели се вдигаха зърнисти потоци, като че ли от прах, лицата и на двамата се бяха сгърчили в безмълвна болка от другата страна на ничията зона изтрещя мълния и отново привлече вниманието му към бойното поле. Пред редицата на ледерийските магове набъбваха вълни от изкрящи ослепително бели пламъци, заплитаха се с пороя от сипещите се сред тях бляскави мълни. Далече в дясно Рулат бе започнал да придвижва напред войните си, строени в широк клин в самия край на мъртвата зона. Трул успя да различи сред тях брат си смътнен замъглен силует от злато. Още по вдясно беше Ханан Мосак с неговите части, а отвъд тях, по края на низината, вече се придвижваха хиляди хеки Султейкън и може би поне десетина Кенрил, а всеки повел десетки селяци поданици. Обходът, който правеха, бе забелязан и бригада Червена Ярост се обръщаше, за да посрещне заплахата. Нищо скрито и никакви хитрини нямаше да има в това сражение. Никакви тънкости на тактически гении. Ледерите изчакваха с гръб към стръмните хълмове. Тайст, Едор и техните съюзници трябваше да се приближат към тях. Такава бе простата механика, неизбежната механика. Но магията заговори с друг глас. Вихрещите се стълбове прах се извисиха към небесата с пронизителен вой, вятърът запищя така силно, че и Едори, и ледери започнаха да се присвиват от бесния му напор. Белият ледерийски огън изригна нагоре в стена от едва обоздан хаос. Трул едва успя да си поеме дъх. Видя как един злочест гарван прелетя по погрешка над мъртвото поле, завъртя се във въздуха и тупна в пръста първата жертва за този ден. Жалък предвестник. Не хиляда, Десет хиляди гарвани, зашеметени от стихията и сипещи се от небето като черен дъжд. Стълбовете се наклониха, улюляха се и се понесоха напред. И започнаха да падат. Внезапен порив на вятър отзад зашиба в гърба трул и войните носеше благословена влага. Огромните вихрещи се стълбове падаха дълго, Духовете сенки полетяха ниско над земята като тъмен порой. Одина аз усещаше страха, който ги беше обзел и злата принуда, която ги тласкаше напред. Обречени жертви твърде рано без атака. Щяха да се озоват под сблъсъка на магията. Колоните от прах рухваха, вълната от ледерийски огън се издигаше като стена, за да ги пресрещне. Пърнатата вещица изсъска. Празната крепост. Най-чистата сила на ледериите. Блудния да ме вземе, усещам я. Няма да стигне промълви один нас. Застанала на позиция с кралския батальон, предълнутал Хебаз видя как помръкна слънчевата светлина, щом рухващите стълбове надвиснаха над войнишките редици. Мъжете и жените около нея крещяха, но не можеше да ги чуе през оглушителния рев на приближаващата се прах. Ледарийският ритуал изведнъж бе отприщен, храчещият съскащ огън се понесе над главите на присвилите се войнишки редици, закипя и забълва на жежена пяна нагоре, за да пресрещне падащите стълбове. Земята се разтресе, по склоновете запълзяха цепнатини, а от към цитаделата Бранс отекна глух стон. Тя успя да се обърне назад, докато ударната вълна я събаряше на земята. Видя, Колкото и невъзможно да беше, как езерото до цитаделата се надигна нагоре в грамада от кална вода и пяна. Видя, докато предната стена на цитаделата се огъваше навътре и се откъртваше от страничните кули, как пръста изригва на гейзери и отлита назад в издуващ се тъмен облак. Източната кула се разлюля и изхвърли мангонелата и цялата обслужваща я батарея. И Джирит Атаракт всичко полетя към земята. Западната кула се люшна назад, огромните каменни блокове в основата й се разместиха и тя се сгромоляса сред облак от ломки. Магът на сон Метуда изчезна сред тях. Унутъл се вторачи нагоре и видя как белият огън се пръсна. Видя как прашните стълбове се врязаха в него и пометоха от пътя си ледерийската магия. Един удари в ядрото на батальона на търговците, тъмната прах се изду, обхвана го и грохот продължи напред срещу хълма. За миг не виждаше нищо, а в следващия стълбът отново започна да се събира. Но вече се бе превърнал в нещо друго. Вече не прах се виеше на огромна спирала нагоре, а живи войнишки тела. Плата им почерняваше пред очите и като гниеща леш. Те пищяха, а силата ги вдигаше към небесата, пищяха, а плата им се пръскаше. Пищяха. Сянката над Унутъл Хеба се сгъсти. И тя затвори очи. Бясно завихрен, един къс от ледарийската магия се отскубна от рухващия стълб, плъзна се ниско и заора кървава бразда през ядрото на войните меруди на хиляда крачки вляво от Трул всички погинаха на място сред стена от червена мъгла. Белият огън, вече оплискан с розово, се затъркаля през гъмжилото войни към К. риснан от другата страна. Младият заклинател вдигна ръце, за да се опита да го спре, но магията го погълна. Когато огънят се смали, затихна и се разпръсна, младия Риснан вече го нямаше, както и войните Едур, които се бяха оказали твърде близо. Земята бе почерняла и нацепена. От другата страна отново се надигаха колони, пълни свъртящи се във въздуха тела. Още по-нависоко грамадата от гърчеща се плът потъна в разкалена пяна. Превърна се в стълб от бели кости и лъскави брони. Стълбовете се издигаха все по-нависоко, поглъщаха нови и нови войници, цели роти, изтръгнати от окопите и повлечени в гърчещата се паст. Алрада Ан хвана Трул за рамото и го дръпна. Той трябва да спре това. Трул се отскубна побеснял и поклати глава. Това не е Рулат. Това е кралят магиосник. Ханан Мусак, нима вече жедуваш за трона на безумието. Светът около тях се бе превърнал в лудост кипящи кълба ледерийска магия се пръскаха с трясък, раздираха редиците на Тайст Едор и поглъщаха хиляди духове сенки. Едно се сгромоля сред отряд демони и ги изпепели до крак. Друго се затъркаля шеметно по земята към възвишението на запад от императорските сили. Нямаше какво да го спре и то помете нагоре по склона и удари по лагера седорските жени, старци и деца. Трул се хвърли натам, но Алрада Анго стисна за рамото и го повлече обратно. Ледарийски войници, от които бяха останали само Кости, се въртяха из въздуха над хълмовете. Батальонът на търговците. Разцепената бригада Батальонът на Змийския пояс. Кралският батальон. Толкова много смърт. Край а стълбовете тръгнаха напред. Всеки по своя си път, на изток и запад, врязваха се в изпадналите в паника вражески редици. Поглъщаха всичко наред с несекващ и неотолим глад. Война. Това не е война. Настъпваме. Трул се вторачи неразбиращо фалрада Ан. Войнат го разтърси и викна. Напред, Трулсенгар Один аз видя как гибълната магия се вряза през духовете сенки, а после се затъркаля към възвишението, на което стояха спернатата вещица. Нямаше на къде да се бяга. Време нямаше. Беше съвършената. Студен вятър го лъхна отзад с дъха на хилядите сенки. Помете напред и се вряза в ледерийската магия на 20 растега надолу по склона. Сенките го обкръжиха, сплетоха се в мрежа, за да спрат побеснелия огън. После и сенки, и огън изчезнаха. Одина се обърна. Урут и още четири жени на Едор стояха в редица на 15 крачки зад тях. Пред очите му две от тях се строполиха и кръвта бликна от жилите им. Урут се олюля и бавно се смъкна на колене. Е, добре, не беше толкова съвършена. Отново се обърна към бойното поле. Императорът водеше войните си през обгорената безжизнена падина. Вражеските позиции по отсрещните хълмове изглеждаха буквално празни. От двете страни обаче се вихреше бой. Или по-скоро касапница. Там, където стълбовете прах и тала още не бяха ударили, ледарийските редици сами се бяха прекършили и войниците бягаха. хеки Солтейкън ги поваляха на земята, демони ги връхлитаха в гръб и отряди на Едор ги гонеха с трескава решимост. На изток коритото на сухата река беше прехвърлено. На запад бригада Червена Ярост беше разбита и бягаше. Ужасната магия на Ханан Мусак продължаваше да бушува и Одина започваше да подозира, че и тя, както и ледерийската, е излязла от контрол. Стълбовете се раздробяваха на по-малки свои рожби. След като вече нямаше плът, започнаха да раздират земята, нагоре се вихреха пръст и камъни. Две изпъстрени с бели кости, колони се сблъскаха недалече от онова, което бе останало от езерото и сякаш се вкопчиха в смъртна схватка, чийто грохот разтърси от срещните хълмове. След това се разделиха. Основите на много от стълбовете се откъснаха от земята, стълбовете изхвърчаха нагоре и се разсипаха на бели и сиви облаци. Изведнъж, докато разкъсаните отряди на Тайст Едор притичваха през бойното поле, отгоре заваляха кости и брони. Откъснати крайници, лъскави оръжия, шлемове, черепи, всичко това се заисипва в убийствен порой над падината. Загиваха войни, настъпи паника, през полето безразборно затичаха хора. На 60 крачки напред и долу, по край самото подножие на склона, крачеше хул бедикт с меч в ръка изглеждаше замаян. Някакъв стегнат в метален шлем, череп с откъсната челюст тупна и се затъркаля на пътя му, но хул сякаш не го забеляза. Одина аз се обърна към пернатата вещица и изсъска. В името на блудния, виж какво можеш да направиш за Урут и другите. Тя го зяпна втрещена. Те току-що спасиха живота ни, перната вещице и без да добави нищо повече, я остави и заслиза към Хул Бедикт. Отгоре продължаваха да валят кости, по-малки парчета пръсти, ребра. Зъби западаха на 30 на крачки напред, посипаха земята, като внезапно изляла се градушка, секнала толкова бързо, колкото бе започнала. Одинас се доближи до Хул Бедикт и извика. Не отивай натам. Хулбедикт спря и бавно се обърна. Лицето му беше мъртвешки бледо от потрес. Один аз? Ти ли си това? Один аз? Робът го стисна за лакътя. Хайде! Свърши се Хулбедикт. Една шеста камбана време, не повече. Битката свърши. Битка. Клане тогава. На хаост потрушени пари, не мислиш ли? Да обучиш всички тия войници. Тези войни. Всичкото това оръжие и броня. Мисля, че тези времена свършиха, нали? Поведе го по склона. 10 000 мъртви ледари, няма смисъл дори да се заравят останките им. 2, може би 3 000 мъртви, Тайст Едор. Никой не получи възможност дори да вдигне оръжие. Колко духове сенки бяха пометени? 50 60 000. Трябва да. Спрем. Няма нищо. Няма спиране вече. Хул. Напред към Ледерас, като излязла от коритото си река. Ще има ариергарди за клане, порти за разбиване. Улици и сгради, по които да се води бой. А след това дворецът. И кралят. Гвардията му те няма да хвърлят уражие. Дори кралят да им заповяда. В края на краищата те служат на кралството, не на езгара Дисканар гадно ще е хулбедикт. Не чак като тук, но в някои отношения по-лошо. Готов съм да. Стига, робе. Замълчи или ще те убия. Тази заплаха вече не ме притеснява много, хулбедикт. Излязоха на билото. Пернатата вещица с няколко рубини бе сред жените е дур. Урут лежеше изпъната по гръб на голата земя, трепереше и се гърчеше. Трета жена беше издъхнала. Какво има, хулбедикт? Не можа да атакуваш враговете си ли? Онези на сила събрани длъжници и отчаяните глупци намерили уж достоинство във войнишките униформи. Омразния враг. Трябва да намери императора, каза Хул. Трябва да обясня. Одина аз го пусна. Дъждът от кости най-сет не беше спрял, в небесата се кълбеше прах. Рухналата цитадела гореше, бълваше черен дим, който сигурно се виждаше чак от стените на ледерас. Робът закрачи към пернатата вещица. Ще оживее ли урод? Тя вдигна глава и го погледна, очите й бяха странно безизразни. Така мисля. Това беше Куралт Емурлан, нали? Да. Одина се обърна. Огледа полето. Тълпи дур обикаляха между обгорените тела на събратята си, между бели кости и лъскаво желязо. Безкръвно бойно поле. Хеки Солтейкън обхождаха далечните склонове, търсеха изпокрили се врагове, но онези, които не бяха избягали, бяха трупове или жалки останки от трупове. Няколко рехави, оределията, сиви призраци прелитаха над низината. Видя Ролат, обкръжен от войни, крачеше през полето. Към позицията на Ханан Мусак. Робът също се запъти натам. Щяха да се кажат някои неща и искаше да ги чуе. Трул и отрядът му стояха до сухото речно корито. Другата страна, по цялото протежение на хълмистия рид, успоредно на Рослото, беше затрупана с тела на войници. На 1500 крачки вляво от тях се приближаваха авангардните части на армията на Томат и Бинадас Сенгар. Личеше, че те поне са видели битка. Традиционната меч срещу меч Пленили са знамето на батальона на занеячиите, каза Алрада Ан и посочи. Трул погледна към полето на изток. Тогава кой беше тук? Белите търсачи и разцепената, мисля. Огънаха се, щом видяха съдбата на търговския и кралския и когато стълбовете започнаха да се движат към тях. Трул усети, че му призлява и извърна глава, но на където и да се обърнаше, гледката не можеше да го облегчи. От всякъде само бавно слягащите се пепелища на лудостта. Тайст Едор си спечелиха империя, каза Алрада Ан. Думите му бяха чути от канарт и сержантът закрачи към тях. Отричаш ли половината си кръв, Алрада? Вгорчава ли те тази победа? Вече разбирам защо стоиш на страната на Трулсенгар, вече разбирам всички, разбираме, добави с широк жест, който обхвана войните зад него. Защо толкова защитаваш Трул? Защо отказваш да застанеш на наша страна? Коравият поглед на Канарт се прикова в Трул. О, да, Трул Сенгар в жилите на твоя приятел тече кръвта на предателите. Няма съмнение, че тъкмо за това двамата сте толкова близки приятели. Трул издърпа копието от гърба си. Омръзна ми вече, Канарт. Приготви оръжието си. Войнат присви очи, после се ухили и посегна за копието си. Виждал съм те как се биеш, Трул. Знам слабостта ти. Разчистете място, каза Трул, и другите се отдръпнаха в широк кръг. Алрада Ан се поколеба. Не правете това, Трул. Канарт отегли обвиненията си. Те са неоснователни. Забранено е да предизвикваш командира си. Млъкни, отсече Канарт. След това ще убия и теб, предател. Трул застана в обичайната стойка, намести тежеста си и зачака. Канарт измести хватката си на една длан ширина след което замахна с желязното острие на височината на гърлото. За миг Трул го пренебрегна и дланите му се раздалечиха под дръжката на копието. После посрещна удара, дърво срещу дърво и настъпи. Канард се отскубна и извъртя острието надолу и под копието му в съвършено движение, но Трул вече му беше влязал, принуди го да издърпа оръжието си назад, докато сержантът вдигаше тъпия край нагоре, за да блокира очаквания горен замах, който така и не последва. Вместо това Трул вдигна копието си високо и водоравно и го натресе в челото на канарт. Сержантът рухна по гръб. Трул застана над него и се вгледа в замаяните му очи и разцепената кожа на челото, от която потече струйка кръв. Другите войни вече викаха, Удивени от бързината му и зашеметяващата и измамна простота на атаката. Алрада Ан пристъпи до него. Довърши го, Трул Сенгар. Целият гняв на трул се беше изцедил. Не виждам нужда от това. Тогава си глупак. Той няма да забрави. Не вярвам. На фер трябва да му се каже за това. Канърт трябва да бъде наказан. Не, Ан. Нито дума. Вдигна очи и погледна на север. Хайде да поздравим Бинадас и баща ми. Искам да чуя разкази за храброст, за бой. Тъмнокожият воин извърна очи. Сестрите да ме вземат дано, Тру и аз. Нямаше старици, които да вървят из това поле, да режат пръстени от пръсти, да разсъбличат отцапани дрехи от труповете. Нямаше лешояди, врани и чайки, които да кръжат на ята и да налитат на богатия пир. Нямаше нищо, което да напомня за едва, що от миналата битка. Нямаше проснати тела, посечени в гръб, не и тук, в средата на падината нито последни оплюти кървави грамади трупове, обкръжени с нападали противници. Нямаше килнати знамена, задържани само от натиска на студената плът с гербовете, хилещи се отгоре. Само кости и лъскаво желязо, само бели зъби и лъскави монети. Прахта се отаяваше като тих шепот и нежно загръщаше земята с неравния и килим от останки на хора и едур. Императорът и избраните му брате вече се приближаваха към склона, бяха вдигнали след себе си прашна диря и тя висеше бяла и треперлива. Рулат държеше мече в лявата си ръка, острието проблясваше на смътната светлина. Златната му броня бе нашарена от тъмни вади пот, Мечата кожа висеше тежко на императорските рамене. Одина аз виждаше добре лицето на Рулат и как лудостта го е стиснала в обятията си. Обесърчението пораждаше ярост, способна да се отприщи във всички посоки. Зад императора, който вече се изкачваше по склона към чакащия Гиханан Мусак, се катереха Терадас и Мидик Бун, Корам Айрат, Колб Харат и Матра Брит. Всички, освен Терадас, бяха стари спътници на рулат и Одинас не се зарадва, като ги видя. Нито пък те, ако се съдеше по навъсените погледи, които мятаха към него. Один аз едва не се разсмя. Също като в двореца в Ледерас, фракциите се оформят. Когато ускори стъпките си, за да се доближи до Ролат, който все още не го беше забелязал, Терадас Бун прегради пътя му уж случайно, след което рязко изпъна ръка и го блъсна в гърдите. Удинас залитна, изгуби равновесие и се затъркаля надолу. Войните Едор се разсмяха. Грешка, Императорът рязко се извъртя, очите му зашариха и видяха Одинас в облаците прах. Не беше трудно да се сети какво е станало и Ролат изгледа с гняв братята си. Кой удари моя роб? Никой не помръдна. После Терадас отвърна. Просто пътеките ни се пресякоха, Ваше величество. Случайност! Одинас робът вече ставаше и изтупваше прахта от ризата си. Точно както каза Терадас Бун, императоре. Предупреждавам всички ви изръмжа Ролат. Няма да позволя повече такива неща. Обърна се и продължи нагоре. Терадас изгледа один аз с гняв и прошепна. Не вярвай, че вече съм ти длъжник, робе. Ще разбереш някой ден, че дългът не се отменя лесно, отвърна от нас и го подмина. Терада спосегна към късия си меч, но после отпусна ръка и само тихо изръмжа. Ролат излезе на билото. Тези, които все още бяха по-надолу, чуха спокойния глас на Ханан Мусак. Днешният ден ни донесе победа, императоре. Не намерихме никого, с когото да се бием. Кралството лежи разтреперано в нозете ви, Ваше величество. Хиляди Едор са мъртви, магиоснико. Демони, духове. Колко майки, жени и деца на Едор ще плачат тази нощ? Каква слава ни носят нашите мъртъвци, Ханан? От тази. Прах. Одина също стигна до билото и видя, Ролат настъпва към магиосника, вдигнал меча във въздуха. Изведнъж за червените очи на Ханан, Мосак се изпълниха със страх. Императоре! Ролат се обърна вихрено и изгарящите му очи се впиха в один нас. Предизвиква ни нашия троп. Острието на меча изсъска във въздуха, макар да ги деляха над 10 растега. Не е предизвикателство, уморено отвърна от Динас, приближи се и спря пред императора. Само извиках, за да ви уведомя, че насам идат братята ви, Ваше Величество. И посочи на изток към няколко смътни фигури в падината. Феар, Бинадас и Трул, императоре. И баща ви, Томат. Ролат замижа и замига силно, докато оглеждаше далечните войни. Прахта ни е заслепила, Удинас. Те ли са това? Да, императоре. Едурат изтри три очи. Да, това е добре. Да, искаме да се срещнем с тях. Сега. Ваше величество продължи Удинас, къс ледерийска магия порази женския лагер по време на битката. Майка ви още няколко жени я е надвиха. Урут пострада, но ще живее. Три жени от Хирот загинаха. Императорът отпусна меча. Гняв лумна в трескавите му кръвясали очи, заискри и угасна. Искахме битка, один аз. Искахме смърт. Знам, императоре. Може би в Ледарас. Ролат кимна. Да. Може би. Да, уди нас. Очите му се впиха в очите на роба. Онези кули от кост. Видя ли ги? Касапницата плата им. Погледът на роба за миг се плъзна над рамото му към Ханан Мусак. Магиосникът беше забил очи, изпълнени с мрачна омраза в гърба на императора. Одинас заговори тихо. Ваше Величество. Сърцето ви справо кори Ханан Мосак. Но сторете го, когато дойдат баща ви и братята ви. Хладният гняв е по-силен от горещата ярост. Да. Знаем това, робе. Битката свърши. Всичко свърши, каза Одинас и погледна към полето. Нищо не може да. Се върне. Ма е дошло времето за скръп. Познати ни са тези чувства, Одинас. Скръп: Да, но хладният гняв. Но мечът трепна в ръката му, настръхнал като събудена на поход, и робът не видя хлад в очите на ролат. Той вече усети замаха му и императорът промълви Одинас. Остава само да отхвърлите. Това, което току-що отмина. Братята ви и баща ви трябва да чуят това, както знаете много добре. От тях до всички е дур. До всички съюзници. До урод. И добави хрипливо. Те ще ви затрудняват, императоре с се и още сбиращи се около вас и вашата мощ. Но вие виждате ясно и вярно, защото това е ужасният дар на болката. Ролат кимаше, загледан към приближаващите се. Да. Ужасен дар. Ясно и вярно. Ваше величество извика Ханан Мосак. Ролат отвърна с небрежно махване с меча. Не сега. Очите му не се откъсваха от баща му и братята му. Жегнат, с от унижение лице, Ханан Мосак млъкна и наведе глава. Одина се обърна и загледа приближаващите се войни от рода на Сенгар. Не отричай какво мислиш самият ти за това, робе. Кучият син Ханан Мосак трябва да бъде убит. И то скоро. Голяма победа, Ваше величество рече застаналият наблизо Терадас Бун. Радваме се, че я виждаш така. Терадас бун изхриптя ролат: Блудният да ме вземе, бързо се учи младият. Бинада се качи пръв на билото и коленичи пред ролат. Императоре. Бинадас, днес наши ли бяхте, или бяхте на Ханан Мусак? Ясно и вярно. Бинадас вдигна очи на лицето му се бе изписало объркване. Ваше Величество, армията на Томат Сенгар още не е имала нужда от чародейство. Настъпите ни бяха бързи. Битката тази сутрин беше жестока и с несигурен изход, но Едор се наложиха. Понесохме загуби, но това трябваше да се очаква, макар че все пак съжаляваме за това. Стани, бинада споткани Горолат и тежко въздъхна под златната броня. Один аз чак сега видя и хул бедикт идеше след войните сенгар. Не изглеждаше по-добре от преди, вървеше като човек с пукан череп и почти в несвяст. Изпита съжаление, че се бе държал толкова грубо с него. Томат заговори. Императоре, имаме вест от Урут. Съвзема се. Веста ни радва прекъсна горулат. Падналите и сестри трябва да се почитат. Веждите на Томат леко се вдигнаха, но той само кимна мълчаливо. Императорът закрачи към Феар и Трул. Братев, върнаха ли се двамата Кенрил, а? Не, Ваше Величество отвърна Феар. Форкрула Сейл също не се появи. Според мен гонитбата продължава. Това беше добре, реши Одинас, Ролат говореше за неща, които малцина от присъстващите знаеха и така подсилваше всичко, което го свързваше с Феар и Трул. Игра за пред Томат, баща им. Игра и за пред Бинадас, който сега сигурно се чувстваше застанал на най-тясната пътека на ръба между Ролат и краля Магиосник. И скоро трябваше да направи избора си. Блудния да ме вземе, каква бъркотия чака тези тайст Едор, Рулат сложи ръка на рамото на трул и пристъпи покрай него. Хулбедикт чуй ни. Ледериецът изправи рамене, примига и зашари с помътените си очи, докато погледът му не се спря на императора. Ваше Величество. Скърбим за този ден, хулбедикт. За тази Недостойна смърт. Искаше ни се по-скоро да е ден на доблестен триумф. На кураж и доблест, проявена и от двете страни. Предпочитахме, хулбедикт, този ден да беше чист. Хладен гняв, как не. По-голяма милост, може би, щеше да е Ханан Мосак да бъде набит публично. Бъдещето се разпадаше тук и сега, разбрал Динас. А мое намерение ли беше това? Май по-добре щеше да е Рулат да беше посякал кучия син на място. Чисто и просто единственият лъжещ се с тези думи е самият рулат. Ето ги по-добрите думи зло и коварно. Искаме да отдъхнем до утре, заяви императорът. Когато ще тръгнем, за да вземем ледерас и трона, който си спечелихме. Один аз, яви се скоро при мен. Томат. До полунощ могилата за падналите да е готова за освещаване. Погрежи се погребението да се извърши с цялата подобаваща почет. И, татко, добави той, онези ледерийски войници, с които сте се сразили днес, сложете ги в същата могила. Ваше величество! Татко, ледериите вече са наши поданици, нали? Одина стоеше и гледаше разпръскващите се от билото Едор. Бина да споговори малко с Ханан Мусак. После закрачи към Хул Бедик да се поздравят официално като кръвно обвързани. След това отведе ледериеца на страна. Феари и Томат тръгнаха да уредят подробностите по погребението. Тарадас Бун и другите избрани братя поеха към стана на хиротите. Скоро на хълма останаха само два Малдинас и Трул Сенгар. Едурът го гледаше така напрегнато, че робът започна да се изнервя. Обърна се и се загледа уж към хълмовете на юг. Трулсенгар се приближи и застана до него. Изглежда промълви след малко е дурът, че ти, колкото и да си роб, притежаваш дарби, граничещи с гениалността. Господарю! О, стига, уди аз. Ти вече си! Каква е титлата, канцлер на владенията. Първи съветник или нещо такова. Първи е внух, мисля. Трул го изгледа. Не знаех, че си. Не съм. Приеми го символично. Добре, мисля, че разбирам. Кажи ми, толкова ли си сигурен в себе си, один аз, че си готов да застанеш между Ролат и Ханан Мусак? Между Ролат и Терадасбун и онези побеснели палета, така наречените избрани братя на императора. Готов си всъщност да застанеш между Ролат и собствената му лудост. Сестрите са ми свидетели, а аз си мислех, че Ханан Мосак е арогантен. Не е арогантност, Трул Сенгар. Ако беше, щях да съм точно толкова сигурен в себе си, колкото мислиш, че съм. Но не съм. Нима вярваш, че по някакъв начин сам съм се докопал до това положение? По свой избор? На драго сърце! Кажи ми, кога някой от нас е имал какъвто и да е смислен избор? Включително младият ти брат. Едорът дълго не отвърна нищо. Накрая кимна. Добре. Но все пак трябва да знам намеренията ти. Одина аз поклати глава. Нищо сложно няма, Сенгар. Не искам да видя никого пострадал повече, отколкото вече... дори и Ханан Мусак. Той не е пострадал. Но днес всички видяхме какво е способен да причини на други. И Рулат беше... отчаян. Разгневен но не по повод, достоен за възхищение, уви не, той просто искаше да се бие и да умре другите, по благородните уж ги беше взел на заем. От мен този отговор ме кара да изпитвам. Облегчение – уди нас. За това ти го дадох. Уди нас. Да. Боя се от това, което предстои в Ледерас. Да. Чувствам, че светът скоро ще се разнищи. Да. Значи трябва да направим всичко, което е по силите ни, за да го задържим цял Трул Сенгар. Очите на Тайст Едор се взряха в неговите. После Трул кимна. Пази се от враговете си, Удинас. И си тръгна. Робът не отвърна. Загледа се към далечните хълмове и разсейващите се пушици от пожарите приличаха на насмешливи сенки. До гуша ми дойде от войни. Пет крила ще ти купят пълзене. Там, под мръсните пръсти на блудния, плахо свил се е вечният дом. В древно блато, където реки се отичат, и кръв царствена стича се в бързея по край дънери гнили от нявгашен лез величав. Пет пътя от празната крепост. Ще те положат на гръб. С ножове жертвани сребърен жлеб. Мият в корени реките погребани. И въртопът пропада в каверните жадни. Царствени кости дрънчат и пропадат. В тиня и пет са пътеките, Навън и извън от душа изтързана. За всички вас, изгубени сърца, кървящи в пустоща, денят на вечния дом, Финтротас, загадъчния. Прясната, топла речна вода се превърна в кръвта на демона, жила по която се закатери и течението рукна около него. Знаеше вече, че някъде напред има сърце, Изворна сила, едновременно чужда и близка. Господарят му не знаеше нищо за това, инак нямаше да допусне той да се приближи толкова много, защото тази сила, стига да я овладееше, щеше да разкъса стегналите го вериги. Нещо го очакваше. В подземните потоци, които течаха несекващи под големия град на речните брегове, беше му повелено да отнесе флотата кораби дразнещо присъствие, порещо повърхността горе до града. Знаеше, че близостта ще е достатъчна, за да може да скочи отведнъж и да сграбчи страховитото сърце в многобройните си ръце. Да се насити с него, а сетне да се надигне, отново свободен и обладал силата на 10 богове. Да се надигне като древен от колешния груп, хаотичен свят. Могъщ, несъкрушим и изгарящ от ярост. През тъмните тинести речни наноси, пълзящи като огромен рак, отейли столетни тайни коритото на една древна река теше безброй неизброими изказания, изписани пласт след пласт от отломки и смет. Кални мрежи, заплетени в по-стари останки от крушение, потънали съдове, разпръснат каменен баласт, разбъркани редици, запечатани урни, все още пазащи земни богатства кости, гниещи навсякъде, струпани в хладнатини, над които се завихреше течението, а още по-дълбоко, в дебелите твърди и погълнати от тъмнината пластове кости, смазани от огромното налягане и превърнали се в кристална плетеница от вкаменени скелети. Дори в смъртта нищо не оставаше неподвижно. Глупавите смъртни, забързани в своето мимолетие, явно вярваха в обратното, пъплеха с бързината на мисълта над търпеливия танц на земя и камък. Водата, разбира се, бе способна да обхване всички бързини на всички неща. Можеше да се втурне, да изпревари всичко друго, а можеше и да се затеи в привидна неподвижност. С това тя отразяваше свещената сила на боговете, макар сама да беше безчувствена и безстрастна. Демонът знаеше, че такава сила може да бъде впрегната. Богове го бяха правили и се бяха превърнали в властелини на моретата. Но тък мореката захранваше моретата и изворите от пластовете скала. Всъщност морските богове бяха подвластни на властелините на реките и сухоземните езера. Демонът, стария бог дух на пролета, възнамеряваше да възстанови равновесието. С силата, очакваща го под града, дори боговете на морските води щяха да се принудят да коленичат пред него. Тези мисли го изпълваха с наслада, странни със своята яснота яснота, каквато демонът не бе притежавал до сега. Вкусът на реката, навярно, тези бистри течения, щедрите притоци от бреговете. Разум кипеше и набъбваше в него. Каква наслада? Хубава запушалка. Тя се обърна и го зяпна, а Техол се усмихна невинно. Лъжеш, Техол Бедикт. Той вдигна вежди. Никога не лъжа, Шурк. Надигна се и закрачи и с малката тясна стайчка. Селуш, справо можеш да се гордееш. Ами да, както си затъкнала кожата около гемата, дори резка не се вижда. Освен ако не се намръщя, каза Шуркелале. Ле. Дори тогава ще е само една скромна бръчица отвърна той. Е, щом казваш. Се луш припряно заприбира вещите си в турбата и измърмори. Хеме. Плюнки. Няма ли да благодариш, Шурк? каза техол. Шуркелале опипа скъпоценния камък в сребърния обков в челото си поколеба се и накрая въздъхна. Благодаря ти, Селуш. Нямах предвид, че ще ме оплюеш и сумтя чорлавата жена. Ами уния тайст, де. Те идат. Ледер е покорен и ме плашат промените, които ще дойдат. Сива кожа, такава ще е новата мода, помнете ми думата но трябва да си остана практична, добави тя и лицето й изведнъж светна. Вече приготвям някои смески за гадния ефект. Замълча и изгледа шуркелале. Това, че поработих над теб, много ми помогна, Шурк. Мисля да нарека първия модел умряла нощ на крадла. Хитро. Мило. Но не си мисли че това ще ти носи дял от печалбата ми, Шурк. Не бих си и мечтала. Е, трябва да тръгвам, каза Селуш. Смятам следващите няколко дни да се крия в мазето. И бих посъветвала и двама ви да направите същото. Техол се огледа. Но аз нямам мазе, Селуш. Все едно, де. Важна е мисълта, както казвам винаги. До скоро. Дръпна завеската и замина. Колко ли късно е станало? Попита Шурк. Почти призори. Слугата ти къде е? Не знам. Все някъде. Нима. Техол плесна с ръце я да се качваме на покрива. Можем да видим дали на мълчаливия ми телохранител ще му се смени физиономията, като види красотата ти. Той какво прави там през цялото време? Вероятно стои точно над входа в случай, че пристигне някой неканен гост, което за щастие не се случи. Момичето, дето го прати Брис, едва ли влиза в бройката. И какво би могъл да направи отгоре с някой нападател? Предполагам, че ще се хвърли право отдолу сред вихър от мечове, ножове и криваци и на мига ще спука на трапника от бой. Или пък ще се развика и после ще изтича надолу по стълбата да отмъсти за смъртани. Твоята. Не моята. Права си, разбира се. Извинявам се. Не се изненадвам, че си объркан, каза Шурк и прибра с две ръце черната си коса назад, жест при който гърдите я изпъкнаха възхитително. При удоволствието, което намери преди в артикулите ми. Артикули, точно. Много подходящ термин, защото може буквално да означава всичко. Е, ще се качим ли горе да поздравим Зората? Ако настояваш. Не мога да остана дълго. Облава ще започне да се притеснява. Харлест ще му обясни, че мъртвите нямат усет за време. Шурк. Не се самоизмъчвай. измъчвай. Мармореше как щял да нареже Харлест на парчета, когато ги оставих. Заискачваха се по стълбата, Шурк водеше. Мислех, че го държите затворен в саркофаг и стъкнате хол. Да, но го чуваме. Страховито съскане и дращане по капака. Дори за мен е малко дразнещо. Е, да се надяваме, че облала няма да направи нещо прибързано. Качиха се горе. Небето на изток изсветляваше, но във въздуха още се долавяше нощният хлад. Телохранителят стоеше с лице към тях, посочи мълчаливо към реката. Флотата на Едор беше запълнила гледката. Стотици штурмови и транспортни съдове, тъмна ивица от платна. До една камбана десантът щеше да започне. Техол ги огледа за миг и се обърна на северозапад. Белите стълбове от вчерашната битка ги нямаше, макар над цитаделата да се беше задържало тъмно петно от пушиците, осветено от първите слънчеви лъчи високо над хоризонта. Над западния път се вдигаше прашна ивица, приближаваше се. Техол и Шурк дълго не проговориха. Накрая тя се обърна и каза: Трябва да тръгвам. Внимавай, Шурк. Тя се спря при стълбата. И ти, внимавай, Техол Бедикт. Стой тук. На този покрив стоя пазач. Добър план, Шуркелале. И се пази от Джерун Еберикт. И ти? Дрезгав ек на камбани от към далечната западна порта възвести приближаването на едорската армия. Крадлата се спусна през дупката и се скри. Техол остана загледан на запад. Денят щеше да е горещ едната ръка на Нисал бе отпусната на рамото на краля. Брис виждаше, че силите й са на изчерпване. Беше бдяла на тезгара Дисканар почти цяла нощ, сякаш любовта й можеше да го опази от всички опасности. Умората бе довела краля до сън и сега той седеше на трона като мъртвец, безжизнен и отпуснал глава. Короната му беше паднала на подиума. Канцлерът Трайбангнол също беше дошъл, но напусна с първата смяна на стражата. След загубата на кралицата, принца и Бризат изведнъж се бе състарил и сбръчкал, носеше се като сянка по коридорите и не заговаряше с никого. Финат Морох Неват беше изчезнал. Все пак Бриз вярваше, че майсторът на меча ще се появи, когато дойде време. Въпреки всичко, което бе преживял, той беше храбър мъж и според Бриз слуховете за поведението му при високи форт не си струваха и слюнката, нужна, за да се изрекат. Първият внух ни Фадас заедно с Бриз Бедикт бе поел отговорността за онова, което бе останало от войниците в двореца. Входът към всяко крило вече се охраняваше от по 30 гвардейци, с изключение на кралския път полуделят седа бе забранил там да има други освен него. Финат Джерун еберикт и градският гарнизон бяха заели позиции из цял ледерас. Бяха съвсем недостатъчни за да удържат портите или стените, но въпреки това, бяха готови да се бият поне така се надяваше Брис, защото от доста време не беше напускал тронната зала, а Джерон не се беше появявал откакто бе поел командването на гарнизона. Сменен от Нифадас. Кралският защитник се беше отпуснал на една пейка до парадния вход на тронната зала и беше изкарал няколко камбани в удивително здрав сън. Слугите го събудиха с закуска на естествено обичайно за предстоящия ден. Премръзнал във влажните дрехи под бронята, Бриз бързо се нахрани, стана и отиде при Нифадас, който седеше на отсрещната пейка. Време е и вие да отдъхнете, първия внух. Няма нужда, защитник. Не съм направил кой знае какво е, и изобщо не съм уморен. Бриз го погледна в очите. Гледаха будно и остро, съвсем не като обичайния му сънен поглед. Добре. Първият е внух му се усмихна. Нашият последен ден. Финат. Бриз се намръщи. Няма основание да приемате, че Едорите ще потърсят повод да отнемат живота ви ни Както и с канцлера, знанията ви ще са им необходими. Знанията, да. Може би сте прав. И не добави нищо повече. Брис погледна към трона, обърна се и закрачи натам. Спря до Нисал. Първа конкубинке, той ще поспи още малко. Хвана я под мишницата да я вдигне, но тя се възпротиви. Не се безпокойте. Седнете на онези пейка, е и там. Пак ще сте до него. Как, Брис? Как можа да рухне всичко? Толкова бързо. Не разбирам. В ума му се върнаха тайните срещи, на които Нисал и Онутал Хебас Нифадас и кралят крояха своите ходове и контраходове във всепоглъщащите игри на интриги в кралския дом. Тогава увереността е изглеждаше непоклатима. Очите играеха живи и будни. Спомни си как гледаха ледериите на Тайст Едор и на земята им като на плод, озрял да бъде откъснат. Не знам, Нисъл. Тя се остави да я отведе до пейката. Всичко изглежда толкова. Спокойно. Съмна ли се вече? Слънцето изгря, да. Той няма да напусне трона. Знам. Той е уплашен. Ето, полегнете тук. Подложете си тези възглавници. Не е идеално, знам. Не, съвсем добре е. Благодаря. Очите й се притвориха още, щом се отпусна. Брисия погледа още миг. Вече спеше. Обърна се, излезе през парадния вход и закрачи по ниския коридор, където смяташе да застане за последна отбрана. Малко по-напред на централната плоча лежеше цеда, свитна кълбо и заспал. А до кору кан стоеше Джеро Неберикт. С меч в ръката. И гледаше цеда отгоре. Брис се приближи тихо. Финат. Джерун вдигна глава и го погледна безизразно. Кралската прошка не ви освобождава от всичко, Джерун е Берикт. Еберикт се озъби. Той е изгубил ума си, Брис. Това ще е милост. Не, вие ще съдите. Джерун почти се озъби. Готов сте да ми се противопоставите. Да. Финадът се отдръпна и хлъзна меча в ножницата на бедрото си. Много на време се появихте. Само още 10 мига и... Какво правите тук? Попита Брис. Войниците ми са на позиции. Какво друго да правя? Командвайте ги. Днес ме чакат други задачи и сумтя е Берикт. Брис мълчеше. Мислеше дали да не го убие на място. Джерун, изглежда, отгадна мислите му, защото се ухили още по-широко. Не забравяйте отговорностите си, Бриз Бедикт. Даде знак и влязоха десетина души от личната му охрана. От вас се очаква да умрете, като браните краля в края на краищата. Във всеки случай, добави, докато бавно обръщаше гръб, Току-що потвърдихте подозренията ми, за което ви благодаря. Кръв или чест? Знам в какво вярвате, Джероне Неберикт. За това ви предупреждавам. Прошката не ви дава право на това. Говорите от името на краля. Бризбедикт, това вече е доста нахално от ваша страна, не мислите ли? Кралят очаква от вас да командвате гарнизона в защита на града, а не да изоставите отговорностите си, за да оправяте личните си дела. Защита на града. Не ставайте идиот, Брис. Ако гарнизонът пожелая да прояви геройство до последен дъх, добре. Аз възнамерявам да преживея това проклето нашествие. Тайст е дори изобщо не ме плашат. Обърна се и излезе заедно с охраната си. Кръв и чест. Нямам избор в това, Техол. Съжалявам. Бък не се изненада много, когато се оказа, че е буквално сам на крепостната стена. Никой не го беше спрял, докато се качваше целият гарнизон, като че ли се бе изтеглил в други части на града. Дали тези войници щяха да окажат упорита съпротива, те първа щеше да се разбере. Във всеки случай присъствието им беше опазило улиците почти празни. Слугата се облегна на един зъбър и загледа Едорската армия приближаваше се по западния път поглеждаше от време на време и вляво, за да следи приближаването на флотата и огромния, носещ гибел демон под нея призрачно присъствие, почти препречило реката и протягащо се на половин левга надолу по течението. Ужасно, жестоко създание, напрегнало се в стягащите го чародейни вериги. Западната порта беше зейнала, охрана нямаше. Авангардът на Едор вече беше приближил на хиляда крачки и напредваше предпазливо. От двете страни на колоната, в канавките и околните поля, се появиха първите вълци султейкан. Бък въздъхна и хвърли поглед към единствения друг човек, озовал се на стената с него. Мислят, че ще трябва да работиш бързо. Художникът беше доста известна и добре позната личност в Ледерас. Буйната коса, почваща от темето и сливаща се с брадата, покрила челюста и шията, скриваше цялото му лице, освен едрия буцест нос и двете малки сини очи. Беше нисък и жилав и рисуваше трескаво, като подскачаше възбудено често на един крак, размазваше петна боя по платното, което като че ли винаги се оказваше твърде малко за образа който искаше да улови. Тази липса на перспектива отдавна се бе издигнала до равнище на техника, а после и на съвсем легитимен стил, доколкото художествените стилове изобщо можеше да са легитимни. Той се намръщи на подхвърлянето на бък и застана на един крак, като опря стъпалото на другия на коляното си. Сцената – глупако. Дъмгоса на Ефума ми, е и тука, зад това око, лявото. Не забравям нищо. Никой детайл. Историците ще възхваляват днешната ми работа. Ще видиш. Ще я е величаят. Значи си я е привършил. Почти. Още много, много малко. Да, да. Почти е готова. Всеки детайл. И друг път съм го правил. Това ще кажат. Да, правил съм го и друг път. Може ли да я видя? Художникът го погледна с внезапно подозрение и Бък добави: Самият аз съм нещо като историк. Тъй ли? Чел ли съм те? Известен ли си? Известен? Може би. Но едва ли си ме чел, защото все още не съм писал нищо. А, лектор значи. Учен, който плува в океана на историята. Това ми харесва. Може да го нарисувам. Е, може ли да видя картината ти? Отговорът беше щедър жест с многоцветната длан. Ами, заповядай, стари друже. Виж гения ми лично. Платното, изпънато на триножника, беше по-широко, отколкото високо, като зарисуване на пейзаж или моментална гледка на историческо събитие. Бе широко поне раздек. Бък се отдръпна, за да обхване образа с поглед. И видя два цвята, разделени с груб диагонал. Бодящо очите червено вдясно, мръсно кафяво вляво. Необичайно измърмори бък и какво точно си изобразил? Какво ли? Ти сляп ли си? Художникът посочи с четката. Колоната. ония е там, настъпващите е дур, огромната армия. Знамето естествено. Знамето. Бък примижа над бойниците и зърна в далечината малкото петънце, червено, челното знаме на авангарда. А, Да. Разбира се. Сега виждам. Гениалността ми те заслепява, нали? О, да. Така ме заслепи, че не го разбрах наистина. Художникът ловко смени краката, залюля се опасно над каменния парапет и се вторачи навъсено към колоната на Едор. Разбира се, те сега са по-близо. Жалко, че не си донесох друго платно щях да изпипам детайла още повече. Ами, спокойно можеш да използваш ей тази стена. Рунтавите вежди се вдигнаха. Хеме. Умно. Ти наистина си учен. Вече трябва да си ходя. Да, да. Стига си ме разсейвал трябва да се съсредоточа, нали разбираш? Да хвана фокуса. Бък тихо заслиза по каменните стъпала и когато стъпи на уличното платно, промърмори. Чудесен урок. Детайлите. Толкова много неща имаше да свърши този ден. След малко завина някакъв ъгъл, поспря се и се приближи до един срутен храм. Там стоеше туродал Бризат. Обърна се и погледна през Рамо, щом Бък спря до него. Някакви предложения, попита Богът, когато знаеха с името блудния. В смисъл. Смъртният, когато помолих за тази задача, не се появи. О! Това не е добре. Дихеките вече са при портата. И първите, Едор, вече слизат от корабите, да. Защо не действаш сам? Попита Бък. Не мога. Обликът ми налага известни. Забрани. Аха. Подбутването. Дърпай и бутай. Да, само това. Попрям от това не можеш и да бъдеш. Блудния кимна. Е, разбирам дилемата ти. Откъдето идва и въпросът ми, имаш ли някакви предложения? Слугата помисли малко. Богът изчакваше търпеливо. Накрая Бъг въздъхна и рече. Може би. Изчакай тук. Ако успея, ще ти пратя някого. Добре. Надявам се, че няма да се забавиш много. И аз зависи от силата ми на убеждение. Е, тогава съм обнадежден. Бък си тръгна без повече думи. Забърза покривите улици към кейовете. За щастие не беше далече. Когато излезе на крайбрежната улица, видя, че само главните кейове са заети от слизащите от корабите войни на Тайст Едор. Видя и че не бързат много знак за самоувереността им. Никой не им се беше опълчил. Продължи бързо надолу по крайбрежна и стигна до малките кейове. И там намери целта си малко бързоходно двумачтово корабче, което имаше нужда от нова боя, но иначе изглеждаше сравнително здраво. На палубата не се виждаше никой, но що мина по мостика, чу гласове и тропот на бутуши. Вратата на каютата се отвори широко и излязоха две жени с броня и с извадени мечове. Жените отстъпиха в страни и след тях се появиха още трима. Висок мъж с посивяла грива и пурпурно връхно палто, втори до него, който явно трябваше да е някакъв мак. Третото лице бък позна такси. си. Добротро, Шант. Значи тук ви е пратил Техол. Бък. Какво искаш в името на блудния? Добре казано, момиче. Тези великолепни войници да не са наетият от Шуркелале екипаж. Кой е този? Попита си Вокосият. Шант се намръщи. Слугата на работодателя ми. А вашият работодател работи за моя работодател. Идването му означава, че предстои нещо неприятно. Продължавай, Бък, слушаме те. Няма ли първо да ни запознаеш? Тя завъртя очи. Лоста. Вречен от пурпурната гвардия, прекъсна я Бък с усмивка. Извинявай. Продължи. Корло. Негов върховен мак. Още веднъж извинявай, но мисля, че е достатъчно. Няма много време. Тези гвардейци ми трябват. За какво ти трябваме? Попита Лоста. Налага се да убиете бога на джхеките Султейкън. Лицето на вречения е помръкна. Султейкън. Пресичали са ни се и преди пътищата с Султейкън. Бък кимна. Ако джхеките се доберат до своя бог, разбира се, ще го защитават. Колко е далече? Само няколко улици в един изоставен храм. Лоста кимна и попита. Този бог Султейка ли е или да Айвърс? Да Айвърс. Вреченият се обърна към Корло и той подвикна. Всички готови. Чака ни тежък бой. Шант ги зяпна. Какво да каже на Шурк, ако се появи междувременно. Няма да се бавим вария лоста, докато вадеше мече си. Чакайте. Шант се обърна към бък. Как разбра, че те са тук. Слугата свира мане. Блудният ме е сръгъл, предполагам. Пази се! Шант, и да предадеш много здраве на Хиджун и Рисарх от мене, нали, само 50 крачки каменен път между тях и изейналите порти. Трулсенгар се подпря на копието си и погледна към рулат. Императорът, с мечета кожа на раменете, попрегърбен, крачеше напред-назад като звяр, без да откъсва очи от портата. Ханан Мусак и оцелелите му Риснан бяха продължили още 10 крачки сред духовете сенки, които вече леко се плъзгаха напред. Призраците стигнаха до портата, задържаха се за миг във въздуха, после се спуснаха и нахлуха в града. Ханан Мусак се обърна и закрачи назад. Всичко е както го усетихме, императоре. Присъствието на седа не се долавя никъде. В гарнизона има едва шепа дребни магове духовете и демоните ще се оправят с тях. До обяд би трябвало да си всечем пътя през барикадите и да стигнем до вечния дом. Подходящ час да се качите на трона. Барикади повтори Ролат и Кимна. Добре. Искаме бой. Один аз. Тук. Робът пристъпи напред. Този път, Одинас, ще останеш да придружаваш домакинството под заповедите на Урут. Императоре, няма да рискувам живота ти, уди нас. Но ако паднем, веднага ще бъдеш изпратен при нас. Робът се поклони ниско и отстъпи назад. Ролат се извърна рязко към баща си и братята си. Влизаме в Ледерас. И ще вземем своята империя. Пригответе оръжията си, наша кръв. Закрачиха напред. Трул погледна за миг Ханан Мусак и се зачуди, какво ли крие магиосникът. После тръгна след другите. Хулбедикт беше сред войните от втория отряд, който трябваше да влезе в Ледерас. На 20 крачки след портата спря отстрани и загледа влизащите настръхнали войни. Никой не му обърна внимание. От близките сгради и зад открехнатите кепенци поглеждаха пребледнели лица. Понатам, натречните кеове, кръжаха чайки и пищяха в паника. Някъде напред, по главната улица, боят при първата барикада беше започнал. Истътна магия, последвана от писъци. Безсмислена загуба на човешки живот. Дано само не всички войници от гарнизона се окажеха толкова глупаво храбри. Вече нямаше никакъв смисъл да се бият. Ледер беше завладян. Оставаше само да се свали един безсилен крал и неговите измамни съветници. Единственият наистина справедлив акт в тази война ако питаха него. Скръпта му по брат му Брис се беше изчерпала. Макар Брис все още да не беше мъртъв, смъртта му все пак беше възможно най-сигурният изход. Кралският защитник щеше да умре, защитавайки краля. Беше трагично и ненужно, но щеше да е последната традиция, изиграна от ледериите и каквото и да направеше или да кажеше хул, не можеше да го предотврати. Всичката пепел се беше отаила в ума му. Касапницата за тях убийствата, които предстояха. Беше изменил, за да види края на безумната поквара на своя народ. Това, че победата изискваше смъртта на Брис, беше последният пласт пепел, който да погребе душата му. Оправдание нямаше да има. И все пак една отговорност му бе останала. Когато и третият отряд на Тайст Едур навлезе през портите, той се обърна и закрачи по една странична уличка. Трябваше да поговори с Техол. Да обясни някои неща да каже на брат си, че знае за измамите, за кроежите. Надяваше се, че Техо ще е единственият фледерас, който няма да го мрази за това, което бе сторил. Имаше нужда от нещо като прошка. За това, че го беше нямало, за да спаси родителите им преди толкова години. За това, че сега нямаше да може да спаси Брис. Прошка. Нещо толкова просто. Одина стоеше сред другите роби, от дома на Сенгар чакаха реда си да влязат в ледерас. До ушите им вече бе стигнала веста, че има бой някъде напред. Уруд стоеше наблизо, а с нея и майен, увита в дебело на метало, с измъчено лице и помръкнали очи. Уруд беше неотлъчно до нея, сякаш се боеше да не би младата жена да се опита да избяга не от състрадание към Майен обаче. Единственото, което вече беше важно, бе детето. Горката Майен. Одина знаеше как се чувства. Обхвана го нещо като треска, кръвта му сякаш кипна. трукна по тялото му по Кожата му сякаш пламна. Постара се да изглежда спокоен, но се боеше, че е на ръба да изгуби самообладание. Усещането беше дошло внезапно като някаква вътрешна вълна от паника, като някакъв безлик ужас. Усили се. Замаян, едва след Мико съзна какво става. И ги обля ужас. Вайвалът оживяваше вътре в него. С банага на чело нахлуха в града тичаха на дълги плавни отскоци, с ниско наведени глави, душиха и търсеха миризмата на своя бог. И я намираха, сред горчиво киселата миризма на страх, заливаща ледерас, нетърпение, съзнание, погълнато от ярост. Радостен вой се надигна и изпълни града, заотеква по улиците от гърлата на над 9000 вълци. И вся ужас сред спотените граждани. 9000 вълци с бяла козина, Втурнали се по улици, сбиращи се към стария храм, порой обзети от безумие зверове. Банага добави своя глас към този смразяващ вой, и сърцето му се изпълни с дива радост. Глутницата ги чакаше. Демони, призраци, тайст Едори проклети императори вече не бяха нищо. Мимолетни и случайни съюзници. Това, което щеше да се роди в ледерас, бе възнесението на джхеките. Империя на Султейкън с бог император на трона. Рулат разкъсан на парчета, всеки едур разкъсан на кърваво сладко месо, мозъкът от натрошените кости, разцепени черепи, жадно изгълтан мозък. Този ден щеше да свърши с такова клане, че никой оцелял нямаше да го забрави. Този ден, каза си Ба Нагас безмълвен смях, беше на джхеките. 73-ма от най-добрите бойци в отряда му се бяха строили в стена от щитове зад Морох Неват. Държаха най-големия мост над главния канал, подходящо място за тази жалка драма. Най-хубавото беше, че зад тях се издигаше третата тераса, по която вече излизаха граждани. Зрители ледерийският талант. Несъмнено се правеха и облози, а пък Морох Неват най-малкото щеше да си има публика. На погледи, слуховете за проявение от него страх при високи форт днес щяха да секнат. Не беше много, но достатъчно. Помнеше, че беше обещал да направи нещо за Торудъл Бризат, но наглите му твърдения не го бяха убедили особено. Приказките за разни богове и то от устата на един напудрен консорт е – това трябваше да почака за някой друг ден, за друг живот суетният любовник на изгубената кралица и онзи омразен канцлер да си водят своите битки, Морух искаше да кръстоса оръжие Стайст Едор. Стига да му позволяха. Мизерната смърт от магия бе много по-вероятна. Някой от войниците изпъшка. Морох кимна и той бе видял първите едур да се приближават. Дръжте тая стена израмжа той и застана на пет крачки пред щитовете. Отрядът е малък, нека пратим душите им в нужника на блудния. В отговор на дръските му думи, войниците нададоха викове грозни, изпълнени жажда за кръв за кани. Мечове заудреха по ръбовете на щитовете. Морох се усмихна. Видяха ни. Вижте ги, бойци, вище как се поколебаха. Войниците зареваха предизвикателно. Тайст Едур бавно продължиха напред. А в челото им воин, брониран в злато. Морох вече го беше виждал. Блудният да ме благослови, Дано, прошепна и се обърна рязко. Императорът Оня в златото завъртя се отново и закрачи напред към самия край на моста. Вдигна меча и изрева. Рулат. Ела срещу мен, проклето изчадие. Излез напред и умри. Бък посочи по улицата. Виждате ли го онзи там? Това е Турудъл Бризат. На него ще свършите тази услуга. Ако се окаже неблагодарен, издърпайте му ушите. Аз трябва да вървя, но скоро ще се върна въздухът изведнъж се изпълни свой от север и от запад. Проклятие и сумтя бък. По-добре тръгвайте. А аз по-добре да остана добави и се запъти към блудния. Корло. Сопна се лоста, докато тръгваха след слугата. Ам, объркано е малко, вречен. Пък и нищо не мога да чуя. Лоста кимна и каза. Вадете оръжията. Колко са вътре, Корло? Шест. Любимото им число. Да вървим. Бък вече беше напред. Деляха го път на на крачки от Торудъл, който се беше обърнал към него, когато вреченият и малкият му отряд затичаха по улицата. Щом наближиха блудния, Богът вдигна очудено вежди и посочи входа на рухналия храм. Пурпурните смениха посоката и подминаха Турудъл Бризат. Бък чука как лоста подхвърли на Бога едно много ми е приятно. Айде, доскоро. И след миг вреченият и войниците му вече нахлуваха в тъмния вход. Зверски крясъци, мъжки рев и оглушителен трясък на магия. Той е мой, изръмжа Ролат. Вдигна меча и закрачи към самотния ледериец на моста. «Императоре, оставете го на моите, къриснан!» извика Ханан Мусак. Рулат се обърна рязко и ревна. «Не! Ще се бием! Ние сме войни! Ледериите заслужават доблест на смърт. Да не течувам повече!» Отново се завъртя напред. Този. Този храбър мечоносец. Мое. Иска да бъда убит от него, промърмори Фер. Познавам го този ледериец. Беше с делегацията. Трул кимна. Финадът, ледерийски офицер и телохранител на принц Квилас, не можеше да си спомни името му. Ясно беше, че Ролат не го е познал. Вдигнал пъстрия меч, Императорът закрачи напред. Морохневат се усмихна. Рула Ценгар, който беше умрял, само за да се върне отново. Ако слуховете бяха верни, беше умрял втори път в трет. Но този път ще го накарам да си остане умрял. Ще го накълцам на парчета и зачака, приковал поглед в приближаващия се император. Императорът разчиташе повече на дясната страна. Дясното стъпало стъпваше малко пред лявото знак, че се обучавал за боравене с меч за една ръка, вместо с това дворъчно чудовище, което се люшкаше над главата му като огромен кривак. Внезапната атака не беше неочаквана, само скоростта на оръжието, когато острието свистя към главата на Морох. Той едва успя да го избегне, да не пръсне черепа му скочи надясно. Оглушителен трясък и мечът смъкна шлема от главата му. Морох отскочи назад, приклекна, после се изправи. Горната третина на меча му беше плувнала в кръв. Беше посрещнал атаката със спиращо забиване. Ролат залитна назад, от дясното му бедро бликна кръв. Водещият крак винаги е уязвим, Морох го знаеше много добре сега да те видя как ще заиграеш, императоре. Надви стръпването от удара по главата. Мускулите и жилите по врата и гърба му крещяха от болка и той разбра, че е пострадал. За щастие обаче ръцете му все още не се бяха схванали. Див крясък и ролата такува отново. Дворъчно забиване, прекъсване в миг на колебание, докато избегне прибързаното париране на морох и довършване на атаката с пълен замах. Финадът се извъртя в опит да избегне върха на меча. Пъстрото острие се заби дълбоко над бедрото и го прониза огън. Мокро червено се плъзна по хълбука. Вече в обхвата на оръжието, Морох заби своя меч под остър ъгъл и върхът се вряза под лявата мишница на императора. Проби златото, изтъргаха ребра, после продължи навътре към гръбнака. Пъстрият меч сякаш заигра по своя воля, в обратен замах ръцете се вдигнаха високо с острието надолу. Косо забиване над бедрената кост на морух и през чатала. Ролат натисна дръжката и върхът прониза корема. Императорът се изправи и заби нагоре, през торса на морух, по край сърцето, през левия дроб и върхът излетя навън малко над лявата ключица. Докато издъхваше, Морох хвърли последните остатъци сила в оръжието си и видя как Ролат се огъна около врязалия се връх. Сряза на страни и гръбнакът на императора се прекърши. С уста, заенала в кървава усмивка, Морох се свлече върху мокрите плочи в същия миг, в който и Ролат политаше към тях. И тогава над него се извиси друга сянка, един от братята на Ролат. И заговори, сякаш от много далече. Кажи ми името си, Финат. Морох се помъчи да отговори, но вече се даваше в кръв. Аз съм Морох Неват. И убих проклетия ви император. Наистина ли си кралският защитник? Войниците ти на моста като че ли реват точно това, кралски защитник? Това ли си ти, Финат? Не. Те първа ще го срещнете, кучи синове. С тази отешителна мисъл издъхна морох неват. Толкова бързо изцеряване, толкова ужасно бързо връщане към живота. Обкръжен от вълчи вой, отекващ изцял ледер в хор на прокалнати, императорът нададе писък, който раздра въздуха. Ротата войници на моста се беше смълчала, всички бяха видели как Ролат плувнал в кръв, залитна и се надигна, изтръгна меча от тялото на Финада, олюля се и отстъпи в страни. Изправи се. Очите му бяха пълни с лудост и ужас. Одина аз. Отчаяно сама душа. Душа, гърчеща се в непоносима болка. Одина аз. На 200 разтега от главната улица у Рутсенгар чу отчаяния писък на сина си и подири с очи роба сред вървящите по петите й. В същия миг изкрещя Майен, отскубна се от жените и побягна. В някаква уличка. И изчезна. Смразена, Урут спря, огледа присвилите се пред нея роби. Одина аз. Къде си? Отвърнаха и празни, пълни с ужас очи. Познати лица до едно. Но Одина аз го нямаше. Беше избягал. Урут се хвърли сред робите и ги заблъска с юмруци. Намерете го! Намерете один аз! И е обля вълна от неистова омраза. Към один аз! Към всички ледери! Предаден! Моят син е предаден! О, как щяха да платят! До ушите изтигаха шумове от битка, вече из целия град. Нашествениците се изливаха в улиците, пресрещаха ги отчаяни войници. Кетъл притичваше от едно укритие към друго в обраслия с храсталаци двор, се изплаши и се разплака. Беше сама. Петимата убийци почти се бяха освободили. Гробницата им се разпадаше, дебели бразди разтваряха влажната черна земя, камъни стържеха и трещяха. Приглушените пет гласа се сляха в монотонна песен, тежка като глух тътен на барабани. Надигаха се все по-близо към повърхността. О, простена момичето. О, къде са всички? Къде са приятелите ми? Залитна към могилата, където бе единственият и съюзник. Беше там толкова близо. Пресегна се и. И нещо я задърпа навътре, навътре в топлата пръст, през нея, после навън, тя залитна и крачето й се хлъзна по някакъв кален бряг. Пред нея, под сиво небе, се простираше мръсно блато и почти на ръка разстояние от тъмната вода се издигаше фигура. Бяла кожа, дълга коса, оцапа на стиня. Кетъл Гласът като протегната засетна надежда, ръка надаващ се. «Зад тебе! Пресегни се!» Тя се обърна. Два меча. Върховете им бяха забити в кълта. «Кетъл, вземи ги! Дай ги!» Плясък, пъшкане и тя отново се обърна към водата. И видя голите ръце на друга фигура, дращаха да се вкопчат в приятеля и женски ръце, тънки и мускулести. Повлякоха го надолу, тя видя как той стовари лаката е си в свире по сгърченото черно лице, което за миг се показа от тинята. Плисна кръв. Но в се в него ръце не го пуснаха. И двамата потънаха в кипналата, разпенена вода. Кетъл проплака и запълзя към мечовете. Издърпа ги от калта и се хлъзна надолу към водата. Сред пляскащите вълни се мятаха ръце и крака. Кетъл се свира с и зачака. Толкова лесно. Отново Роб, след като вайвалът беше изпълнил тялото му, бе изцедил волята му от всеки мускул, от всеки орган. Кръвта бушуваше в жилите му. Один аз едва можеше да вижда през собствените си очи, улица след улица пробягваха пред тях като в мъгла. Внезапни мигове на жестока яснота, когато се натъкна на три вълка с обърнаха се като един и израмжаха с оголени зъби и вече беше сред тях, ръцете му се бяха свили, като ногти на хищна птица, дълги колкото палец ногти заразкъсваха вълче плът. Стягаха се около ребра и ги изтръгваха. Огромен и умрук се натресе в скачеща за Муцуна му Изпращя прекършена кост, вълчата глава изведнъж клюмна, с угаснали в смъртта очи, и отново напред. Господарят му имаше нужда от него. Сега нямаше време за губене. Роб погълнат от своя дълг. Нищо повече от сечиво. И това бе отровата на покорството, осъзна один нас. Близо, все по-близо. Нищо ново няма в това, че те използват. Погледни тези проснати трупове. Горките ледарийски войници нападали мъртви без никакъв смисъл. За да защитят трупа на едно кралство, отново и до последния негови граждани. Кралството, което не помръдва, кралството в служба на Бога на прахта, ще намериш храмовете в кривите задни улички, в цепнатините между камъните, няма да намерите приятели, по-сладък свят от този, където чест, вяра и свобода са понятия, заравнени до едно на пластове толкова тънки, като омраза, завист и измяна. Всяко понятие уязвимо за всеки най-жалък полах, разбъркани и умесени. Свят, който не иска от теб да се опълчиш на маглата на святото безразличие. Богът на прахта се издига всевластен. 12 вълка връхлитаха право към него щеше да има забавяне. Явно. Одина с оголи зъби. Как го постигаш? Попита Бък. Блудния го изгледа на криво. С вълците ли? Те са навсякъде освен тук, а отдавна трябваше да дойдат. Богът свира мене. Избутвам ги на страна. Не е толкова трудно, колкото се опасявах, Макар, че водачът им е твърде умен, много трудно е да го заблудиш. А изваровете непрекъснато се натъкват на друго. Противодействие. Какво противодействие? Друго. В този момент врясъците в храма секнаха. Тишина и никакво движение от тъмния вход. После мърморещи гласове и рогатни. Пръв се появи магът, Корло, с гръб към тях. Влачеше нещо, което оставяше дири кръв. Загрижен, бък пристъпи напред. Жива ли е? Королоцелият в рани и синини го изгледа дивашки. Не е проклет да съм. Съжалявам смотолеви блудния. От входа излязоха още войници. Всички бяха ранени, един тежко, Лявата му ръка бе почти откъсната от рамото и се поклащаше на няколкото розови сухожилия. Очите му бяха отсъклени. Корло изгледа на родълбризат. бризат. Можеш ли да измислиш някакъв цяр? Преди да ни е изтекла всичката кръв, Лоста излезе от порутения храм и прибра меча си в ножницата. И той беше плувнал в кръв, но не негова. Лицето му беше тревожно и навъсено. Очаквахме вълци, проклети да сте израмжа той и изгледа кръвнишки блудния, който се беше приближил и бе положил ръце върху най-тежко ранение. Под тях избоя нова плът и стегна ръката за рамото. Лицето на войника се кривеше от болка. Торудъл Бризат свира мене. Нямахме много време за уточнение с какво ще се биете, вречен. Проклети котки израмжа лоста. От когущери искаш да кажеш, подхвърли един от гвардейците и изплю кръв на камъните. Понякога си мисля, че природата се е побъркала. Е, тук си прав, хавпек каза корло и се наведе да затвори клепачите на мъртвата, лежаща в краката му. Изведнъж лоста се хвърли по край блудния, вдигна ръце й, и един огромен бял вълк, изпънал напред ногтести лапи изхвърча от близката уличка и се хвърли към Торудъл Бризат, който тък му беше започнал да се обръща. Вреченият го улови във въздуха. Лявата му ръка се стегна около десния крак малко под рамото, дясната се вкопчи в гърлото под челюстите на звяра. Лоста надигна вълка, завъртя го и го натресе с главата напред в кълдарама. Черепът на звяра се пръсна, краката му заритаха, султейканът се плесна по гръб, Жълт бълвот швирна от устата му и от слабините му на дъга плисна урина. След миг крайниците замряха, но урината продължи да струи на фонтан, дъгата се смали и секна. Лоста отстъпи назад. Хавпек изведнъж прихна. Напика те. Млък израмжа лоста и погледна мокрите си крака. Гуглата да ме вземе дано, ама че трябва да се връщаме на кораба, каза Корло. Тия вълци са навсякъде. Не мислят, че ще мога да ги задържа дълго, но аз мога рече Торудъл Бризат. Какво се промени, освен, че накълцаха глутницата? Попита Бък. Блудния посочи мъртвия е султейкан на земята. Той беше Банага, водачът на хеките. И изгледа Бък, Смаян и почти невярващ. Добре ги избра. Това отделение успя да се отърве от Асейл, бък свира мене. Очите на Бога се разшириха, той се обърна към лоста и каза: Ще ви осигуря чист път до кораба ви. Проклятие изпъшка бък. Излизат. Нова неприятност ли попита Лоста и ръката му посегна към меча на бедрото му. Не тук отвърна бък, но не е далече. И изгледа преценяващо вречение. Лоста се намръщи. Корло върни отделението на кораба. Добре, старче, води. Не трябва да. Трябва. Както ме напика тоя вълк, трябва да си изкарам яда на някого. Битка ще, нали? Може да се окаже, че глутницата са като котрета пред това. Може. Да или не? Добре де, тази битка може да я загубим. Чудесно отсече вреченият. Да тръгваме и да се свършва. Слугата въздъхна. Добре. След мен тогава. Отиваме при един мъртъв дом назад. Мъртъв. Гуглата да ме вземе, това си е направо градинско увеселение. Градинско увеселение. Харесва ми този човек. А ние се самопокамваме, вречен. Още ли си с мен? Лоста хвърли поглед към Корло, който беше пребледнял и клатеше глава за не и израмжа. Като ги опухаме, Ела да ни намериш, Курло! И гледай да дойдеш на време. Вречен! Изчезвай! Бък се обърна към блудния. Ти идваш ли? Само духовно. Боя се, че трябва да свърша още една работа. А! Добави той, докато Бък и Лоста се обръщаха да тръгнат, скъпи слуга, благодаря ти както и на вас, вречен. Всъщност, колко вречени са останали в Пурпурната гвардия, представа нямам. Няколко стотин, предполагам. Пръснати тук там. Сивокосият двойник се усмихна. За сега. Май ще трябва да потичеме, каза Бък. Достатъчно ли си бърз? Попита Лоста. Бърз съм като светкавица рече бък. Брис стоеше сам в коридора. Вълчият двой, за щастие, беше престанал. Беше единственият звук, успял да проникне през стените. Нямаше как да разбере дали гарнизонът продължава да се бие в града. Всичко изглеждаше толкова безсмислено. Дъхът му секна, щом чу странния звук. Сниши поглед и го прикова в цеда, който лежеше при свит, с гръб към бриз и трона зад него. Главата на Курокан леко помръдна, после се вдигна на косъм от пода. И от устата на Седа излезе гърлен смях. Посоката беше безпогрешна. Демонът нададе пронизителен, изпълнен с ликуване писък и нахлу през входа на пещерата, свил огромното си толовище от издута плът. Промъкна се вътре, после се извиси в тунела под града, където все още течеше блатна вода, гнусна и гнило сладникава, вода като сладък нектар. Вече най сетне бе готов да се хвърли нагоре, да се изтръгне от оковите на своя господар. Твърде заед за негова жалост в този миг. Сега. Понесе се напред, изпълни пещерата, после навътре в тесния извиващ се тунел към сърцето, към възхитителното, благословено сърце на силата. Радост и глад лумнаха като два огъня близнаци и изпълниха съществото му. Близо, все по-близо. Пътеката се стесни и той се сгърчи и запълзя, при свит под огромния натиск на камък и земя. Още напред и напред. Излезе. Пространството изведнъж се отвори, благословено широко и високо, разпростря се във всички посоки. Водата го посрещна с щедрата си топлина. Древна тиня изригна нагоре и го заслепи. Сенки на мъртви неща заиграха пред безбройните му очи. Сърцето, огромната кухина под езерото, самата душа на града. Силата. Абрис чу как корокан промълви. Сега, приятели обък на 30 на крачки от обраслия с храсти и бурени двор на кулата, бък изведнъж спря, кривна глава и се усмихна. Пред него лоста забави и се обърна. Какво? Намери момичето, рече слугата. Когато успея, ще дойда при теб. Бък? Съвсем за малко, вречен. Трябва да свърша нещо. Войнат от пурпурната гвардия се поколеба, после кимна, обърна се и продължи напред. Бък затвори очи. Чуй ме, вещице джагат. Помниш услугата ми в кариерата, нали? Дойде време за взаимност. Тя отвърна в ума му. От много далече, но бързо се приближи. Чувам те, дребосъко знам какво искаш. Ах, умен си! О, не мога да си припиша цялата заслуга този път. Демонът се изду и изпълни цялата пещера. Сърцето бе всичко, силата, просмукваща се в него, за да оживи плата. Обвързващите го вериги се ступиха. Сега трябваше само да се протегне и да сграбчи чакаше го мощта на хиляда богове. Да се протегне. Безброй дращещи, мъчещи се да се вкопчат ръце. За да сграбчат. Нищо. И глас на смъртен. Отседа още две думи, изречени гърлено и ясно. Хванах те. Лъжа. Иллюзия. Заблуда. Демонът побесня, завъртя се в кипналата кафява тиня, мъчеше се да се измъкне. Устието на тунела бе запечатано. Гладка повърхност, ужасно студена, студът изгаряше. Демонът се присви. И езерото отгоре. Нагоре! Бързо! Все по-бързо! Урстохубът и някогашната му любовница Пиносел се бяха напили, докато чакаха падането на ледерас. Бяха пели, за да отпразнуват края на дълговете си, бяха се проснали на старата му хлясала дървена пътека около хлътналото езеро сред боязливо къщи плъхове и гълъби. А щом виното свърши, почнаха да се дърлят. Всичко започна съвсем невинно Пиносел въздъхна дълбоко и каза «Е, сега можеш да се ожениш за мен!» цяла минута, докато схване думите й, при което я изгледа опулен и невярващ. Да се женя за теб. Кво ти стана, бе, малката? Кво ми стана ли? Уважение искам, пълен с бълхи дебелта, пак неден. Уважение. Щот го заслужавам. Жени се за мен, урсто хубът, сега като ни завладяха едорите жени се за мене, че. Добре бе, добре. Кога? Настоя тя, надушила, че той извърта. Кога? Кога? Ха? Имаше си отговор. И точно в този момент мръсно зеленикавата вода на хлътналото езеро, проснало се пред двамата като вонящо турище за водорасли, и избледня думатно сиво и от вече замръзналата му повърхност взеха да се вдигат облаци. Леден вятър помете над Урсто, Хубът и Пиносъл. Някъде дълбоко изпод леда на ненадейно замръзналото езеро отекна глух тътен, макар да не се видя нито една пукнатина. Урсто хубът зяпна невярващо. Отвори уста и пак я затвори. И раменете му се смъкнаха. Днес Обич моя! Днес ще се оженя за теб. Когато боговете на прахта бяха млади, плуваха в кръв. Сънят на Уайтфорд за деня на седмото затваряне Фивър Вещицата. Шурк Елале заслиза по тунела към вратата на криптата. Мислеше за Джеро Неберикт. Тревожеше се за Техол Бедикт. Финадът в края на крайщата беше от най-злата порода хора, а Техо изглеждаше така. Безпомощен. О, беше си достатъчно здрав, сигурно щеше да може да избяга бързо и надалече, ако се наложеше. Но беше ясно, че няма намерение да бяга никъде. Мълчаливите телохранители, които му беше изпратил Брис, до някъде я успокояваха, макар че както действаше Джерон, можеше да не се окажат нещо повече от дребно препятствие. И сякаш това не беше достатъчен повод за тревога. От кетъл и мъртвата кула азад идваше само злокобна тишина. Дали бе защото детето се връщаше към живота, като по този начин прекъсваше връзката с мъртвите? Или се беше случило нещо ужасно? Спря пред вратата и я бутна. В очите й блесна светлина от фенер и тя видя облала седеше на капака на саркофага, Държеше фенера в скута си и нагласеше пламъка. Какво е станало, любов моя? Няма време, отвърна той и стана, чукна главата си в тавана и се наведе. Лоши работи. Канех се да тръгвам. Остави фенера на капака. Не можех да те чакам повече. Трябва да тръгвам. Къде? Серегалите регалите изломоти той и закърши ръце. Лошо. Серегалите. Старите богове на Тартенал. За какво говориш, облала? Трябва да тръгвам. Той тръгна към вратата. Облала, а ми харлест. Къде отиваш? В старата кула беше вече в тунела и думите му заглъхваха. Обичам те, шуркелале. Лале. Тя зяпна след него към зейналата врата. Обич. Звучеше. Безвъзвратно. Отида до саркофага и избута капака на една страна. Ре, ре, ре. Се, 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 се. Се, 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 се. Се се, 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 Престани, Харлест. Тя избута дращещите към нея ногти. Излизай. Трябва да тръгваме. Къде? Харлест бавно се надигна и без да спира да ръмжи, задраска въздуха с дългите си ногти, да ги поупражни. В едно гробище. О, Карлест въздъхна. Страхотно. Седнал насред улицата в локва засъхваща кръв, императорът на Тайст Едор бе вдигнал ръка пред лицето си и сякаш се опитваше да изтръгне очите си с ногти. Все още надаваше писъци пронизителен, безсловесен изблик на ужасна болка и ярост. На моста на 30 крачки от него, ледерийските войници стояха смълчани и неподвижни. По отсрещния бряг на канала се виждаха други граждани, броят им растеше. Трул Сенгар усети нечия ръка на рамото си, обърна се и видя урод. Лицето му бе разкривено от отчаяние. Сине, трябва да се направи нещо. Той губил ма си. Одинас, проклетия троп, превърнал се в толкова важна, така неотделима част от ролат от разума на младия Едор беше изчезнал. И сега императорът беснееше, не можеше да разпознае никого. Пяна беше избила на устата му, крясъците му бяха като не изпаднал в паника звяр. Трябва да го намерим, каза Тру. Този роб? Има и още. Ханан Мусак се беше доближил до Ролат и заговори високо. Императоре, чуй ме. Днес е ден за черни истини. Твоят роб Уди нас направи онова, което трябваше да очакваме от ледерец. Техните сърца са пълни с измяна и те не служат никому освен на себе си. Рулат, уди нас е избягал. Замълча за миг и добави. От тебе. Едва прикриваше триумфа си. Продължи. Той се превърна в твоя бял нектар и сега те оставя сам в болката. Това е свят без вяра, императоре. Само на своите ближни можеш да се довериш. Ролат вдигна глава. Лицето му бе раздрано от болка, черен пламък бе лумнал в очите му. Доверие! В тебе ли, Ханан Мусак? В братята ми. В Маен. Сплувналото в кръв злато, с меча кожа, с острието на меча, зацапано с късове човешка плът и вътрешности, императорът се надигна и се изправи. Гърдите му се издуха. Щом вдиша, трепереше от ярост. Всички вие сте нищо за нас. Лъжци, измамници, предатели. Всички. Тръсна меча. Червени и розови късове плът нападаха по камъните и по краката на стоящите най-близо до него и се озъби. Императорът отражение на народа си изхриптя ролат и грозна усмивка и скриви лицето му. И ще отрази, както се полага. Феар пристъпи напред, но спря, щом мечът в ръката на ролат се вдигна и върхът опря в гърлото му. О, не, братко, нищо не искам от теб. Нищо не искаме от никого от вас. Само покорство. Империя трябва да се основе и това основаване ще е в ръцете на императора. Магиоснико. Ваше Величество. Мечът се дръпна от гърлото на Феар и небрежно замахна към войниците, преградили моста. Махни ги от пътя ни. Ханан Мосак махна с ръка и Ка Риснан се затътриха напред, бинада с без тях. Четири мароби повлякоха два тежки кожени чувала след тях и ги оставиха пред строените в редица Къриснан. Като видя чувалите, магиосникът поклати глава. Не тук, мисля. Нещо по... просто. Обърна се към рулат. Само за миг, Ваше Величество. Да се подготвя. Ще го направя сам. Урут отново дръпна трул за рамото. Не е само у нас. Майен ни избяга. Той я е зяпна. Избяга. Трябва да я намерим. Избягала е от нас. От собствения си народ. Заради страста й е тру. Моля те. Той се огледа и видя отряд войни, струпани за Терадас и Мидик Бун. Закрачи към тях. Терадас го посрещна на въсен. Какво искаш, трул Сенгар? Майката на императора има заповеди за вас и войните ви, Терадас. Ядът, изписан на лицето на терадас, се смени с неувереност. Какви заповеди? Майен се е изгубила. Някъде в града. Трябва да я намерите. Колкото до да один ако го видите. Ако го видим, ще умре ужасно, Трул Сенгар. Той предаде Рулат. След като го предупредих, Трул хвърли поглед към Рулат. Да се измъкне от лудостта. Едва ли? Твърде късно беше. Както решите, Терадас. Но намерете Майен изчака да тръгнат и се обърна към урод. Тя му кимна мълчаливо. Войниците на моста разбраха какво предстои. Видя ги как се снишиха зад щитовете си. Безсмислено. Жалко, но тук все пак, у тези ледери, имаше кураж. Одина аз не мислех. Не мислех, че можеш да. Кипяща, разпенена вълна изведнъж се надигна от подножието на моста. Стената от щитове се дръпна назад и се сви. Вълната се понесе напред. От бреговете на канала и от двете страни се разпищяха граждани, пръснаха се. И вълната от магия помете по моста, стовари се с грохот върху войниците, вдигна облаци кръв и късове месо. Само миг и продължи напред, разпростря се и връхлетя върху разбягалите се граждани, погълна ги с гладния си гърч. Удари по близките сгради, потруши врати и нахлу през залостените кепенци. Писъци. Стига, изрева Ролат и пристъпи срещу Ханан Мусак, който бързо смъкна ръцете си. Магията се стопи, оставила след себе си по моста купища бели кости, излъскани щитове и брони от разбитите сгради тишина. Раменете на Ханан Мосак се смъкнаха под тежкото кожено на метал. Изведнъж императорът се изсмя. Много е лаком, Ханан Мосак. Твоят таен бог е наистина лаком. Таен бок. Трул се обърна към фяр и срещна недоумяващия му поглед. Братя, изрева императорът и размаха меча над главата си. Тръгваме към вечния дом, към трона. Никой не може да ни спре. А ако дръзнат, плата им ще бъде съдрана от кокалите. Ще познаят болката. Ще страдат. Братя, този ден ще е ден за страдане, сякаш намираше сладост в тази дума за всичко, което ни се опълчи. Хайде, напред с императора си. Той се е преобразил. Изгубихме го и всичко заради измяната на един роб. Обрасал с храсти и бурени двор. От голите като скелети разкривени дървета се вдигаше нещо като пара. Не се виждаше никой. Лоста забави крачка и погледна през рамо към улицата. Слугата все още не беше се появил и зад ъгъла, на където беше затичал преди няколко мига. Е, добре измърмори вреченият и извади меча си. Просто ще трябва да видим сами. Влезе в двора и закрачи по криволичещата каменна пътека. Тромавата квадратна кула беше срещу него, мръсна, наклонена на една страна и мъртва. Вляво се чуваше стържене на камъни, пращене на дърво и глух тътен, от който земята под петите му трепереше. Натам значи, Тръгна напред. Покрай разкаляна могила, преспаднало дърво и спряна десетина крачки от нещо, което доскоро трябваше да е било широка грамада от камъни и пръст, а сега разкъсана и димяща, скал, която се изсипваше от бреговете на рова. Пет огромни фигури дращеха с ръце и се измъкваха на свобода. Плът, потъмняла от гнил торф, кожа, нашарена от безброй коренища, спластена провиснала коса с цвета на зеленя саламет. Измъкваха оръжия тежки дворъчни мечове от лъскаво черно дърво и пееха заклинания. Тартен от облака и сумтялоста. Проклети от гуглата, Фен. Да. Няма да е веселба. Един от войните го и мътните му черни очи се спряха върху него. Монотонният припев секна и съществото проговори. Дете, мои братя. Онова, дето говореше през земята ли? Попита друг. Не знам. Не е ли все едно? Няма да помогне това дете. Обещахме ужасна смърт. Тогава нека да. Думите на тоблака я секнаха, щом лоста нападна. Рефи жесток замахна дървения меч пред пътя на оръжието на вречения, а то се хлъзна отдолу. Върхът се превъртя обратно и над огромната китка на война, догония, за да прихване инстинктивното обратно посичане. Вряза се в коравата дебела кожа и острието захапа мускул, твърд като дърво. Някаква огромна сила изригна в дясно от вречения. Но лоста продължи напред, сниши се под ръката на първият облака и се превъртя, щом вторият нападател се натресе в първия войн. Изтръгна меча и заби нагоре, към мекото под челюста. Главата на гиганта рязко се завъртя и върхът на меча прониза дясното му око и се заби дълбоко сред пръски швирнала блатна вода. Крясък Лоста вече бе на могилата, а другите блака и тромаво се извъртаха с лице към него. С грамадата от канари, Пръст и изтръгнати корени на пътя им. Вреченият скочи наравното. Тоблакът, когато беше поразил от ръката му, с която затискаше прободеното си око, се стичаше черна кръв, залиташе назад. Другите четирима се раздалечиха, смълчани и напрегнати. Един свален. Лоста беше доволен. И в този миг петият тръсна глава и се надигна. Може вече да беше само с едно око, но се извърна към вречения. Ти рани брат, ни каза един от тях. И още ще има отвърналоста. Не е хубаво да раняваш богове. Богове! Ние сме се регалите, каза първият тублакай. Преди да раняваш, може би трябваше да помолиш за милост можеше да коленичиш за почет и може би щяхме да те приемем за наш поклонник. Но вече не. Вече не съгласи се вреченият. Вече е късно, нали? Само това ли ще кажеш? Той свира мене. Нищо друго не ми хрумва. Мръщиш се. Защо? Ами, вече убих един бог днес, отвърна лоста. Ако знаех, че ще е ден за убиване на богове, щях да поизбързам. Петимата се смълчаха за миг, после първият трече. Какъв бог си убил днес? Странниче. Глутницата. Тоблакият най-вдясно изсъска. Ония, дето ни избягаха. Бързите. Бързи бяха, съгласи се лоста. Но явно недостатъчно бързи. Да, Айвърс. Аха, отвърна вреченият. Шестима. А вие сте само петима. Първият тоблака и каза на братята си. Стоя да внимаваме. Ние сме свободни из ръмжа, еднокият. Трябва да го убием, за да си останем свободни. Вярно. Достатъчна причина. И настъпиха. Лоста въздъхна на ум. Поне ги беше изнервил. А това можеше да му помогне да го опази жив още малко. Макар че, напомни си той, се беше натъквал и на по-лошо. А може и да не си. Може ли? Кого залъгваш? Надигна се на пръсти и се приготви да започне танца. Танца да останеш жив докато не дойде помощ. Помощ! От един дребен шишка в плешивец. Гуглата да те вземе, просто се опитай да останеш жив, колкото можеш, може пък да умрат от изтощение. Вижте, викна единият. Той се усмихва. Невидими разбушували се по улиците, бури пердашеха целия град. Главата на бък се пръскаше от халтичния бясна сила, от свирепия сблъсък на воли. Още усещаше безсилния гняв на древния бог, затворен под леда на хлътналото езеро, капанът на цеда наистина се беше задействал добре и в този миг ледът бавно се втвърдяваше. Затваряше се около съществото в запечатаната пещера и преди да залезе слънцето, то щеше да се окаже стегнато в непроницаем лед, да усети как непоносимият студ се просмуква в него, как отнема разума и живота му. Добри неща проистичаха от това да си мил с един джагът нещо, което талан има така и не бяха разбрали. Продължи към края на уличката, отвъд която се виждаше старата кула на азата. Надяваше се лоста да не е направил нещо безразсъдно, например, да влезе сам в двора. Кетъл без друго трябваше да го е предупредила да не стъпва вътре. Вреченият трябваше само да окаже подкрепа, нищо повече, и то само ако е необходимо. Нали в края на краищата тази битка не беше негова изведнъж го прони за хладен ужас. Подири със сетивата си и улови движение там, където всичко трябваше да е в покой, пробуждане на воли, ярко лумнали намерения, сплитащи се нишки на съдба. Затича. Четирима от най-опитните убийци на Джерон Еберик се приближиха към него и той вдигна ръка да спре хората зад себе си. Финат каза задъхано водачът на убийците, щом спря пред него. Имахме късмет. Братът на най-далечния пост беше нападнат от Едори. Убише стима. След като останалите си тръгнаха, пратих Крило да се увери, че е мъртъв. Накълцън беше на парчета, прекъсна го Крило и се ухили. Че как иначе и иначи, сумтя командират му и го изгледа навъсено. Крило се ухили още по-широко. А другият попита Джерун и се огледа. Нямаше да е добре точно сега да се натъкнат на отряд Тайст Едор. Водачът се намръщи. Крило го свали. Улучи го с ножа и извади късмет. Никакъв късмет прекъсна го Крило. Кучият му син така и не ме видя. Значи и двамата са мъртви. Джерун поклати глава. Наистина късмет. Добре, значи остава онзи на покрива. Той ще гледа за сигнали от братята си, но няма да ги види. Значи ще разбере, че идваме. Но е само един, Финат. Един, но шаванкрат, крило. Не бъдете прекалено самоуверени, само защото блудният за сега е благосклонен към нас. Добре, тръгваме заедно и. Изведнъж млъкна и махна да се снишат. На 30 крачки пред тях от една пресечка изтича жена. Жена Тайст Едор. Замръзна като оплашена сърна и завъртя глава. Преди да е успяла да погледне към тях, чу нещо зад себе си и драсна по улицата. Металният блясък в дясната й ръка подсказа, че най-вероятно държи нож. Джерун не и Сунтя. Беше се отправила в същата посока като него. Беззащитна тайст Едор. Щеше да се позабавлява с нея, преди да я убие. Щом първо си свършеше другата работа, разбира се, можеше и на момчетата да я пусне. Първо крило, заради това, което бе свършил, нали бе премахнал проклетите пазачи. Изправи се и каза. Ами след нея, щом ни не е на пътя. Те се разсмяха. Води, крило. И зад кепенците на вторите етажи надничаха лица жителите на целия град, се свиваха като давещи се плахове. Отвратително. Но му показваха, нали? показваха му колко малко заслужават да живеят. Джерун бе сигурен, че новата империя на Тайст Едор няма да е много по-различна. Пак щеше да има нужда от хора, които да държат града под контрол. От хора, които въздават бърза и чиста справедливост. Гражданите щяха да са все същата измет. Да мърсят улиците. И все така, щеше да има хора, които просто са гадни, които жадуват за милостта на ножа на Джерон. Щеше да си има своята работа, както и преди, да направи този град чист. Стигнаха до пресечката, откъдето беше изкочила жената. Крило се обърна да посочи след нея и изведнъж едно копие излетя, заби се в тила му и го завъртя сред облак от кръв, мозък и натрошена кост. От уличката изкочиха поне 20 на войни тайст Едор. Дръжте ги! Изрева Джерун Еберикт и с радост видя как хората му се втурват напред. Самият той отстъпи назад. Винаги мога да си намеря други и затича. След жената. Най-случайно, разбира се, истинската му цел беше Техол Бедикт. Първо обаче щеше да настигне жената, да я върже и да й запуши устата и да я остави да го чака, докато се върне. Доста трудна задача, защото вече беше сам. Пазачът на Техол щеше да е опасен, но пък щом мечът ти е намазан с отрова и най-лекото порязване е достатъчно да убие противника ти. Там жената се бе скрила в някаква ниша на 20 на крачки напред. Щом той се приближи, побягна отново. Джером хукна след нея. О, как я искаше вече! Беше красива. Видя ножа в ръката й и се засмя. Беше нож за чистене на риба. Беше виждал робите ледери да ги използват в селото на хиротите. Вече я настигаше. По друга улица, по още една пресечка все по-близо до дома на Техол Бедикт. Но можеше да я настигне на време още пет крачки. Беда! Слисън, Техол Бедикт се обърна. Не си бил ням, значи. Думите му заглъхнаха, като видя тревогата в очите на телохранителя. Хеме, сериозна беда, значи. Двамата ми братя са мъртви. Джерон Еберикт идва. Градът гъмжи от Едори, каза Техол, и разпери ръце да обхване безбройните покриви, тераси и мостове. Вилнеят като вълци. А и уния, истинските вълци. Джерум казах. Техол го изгледа. Е, значи ни идва на гости. Какво да направим? Могат да се изкатерят по стените, като твоята приятелка крадлата трябва да слезем долу. Трябва ни място с една и само една врата. Ами, има един склад от среща мисля, че е подходящ. Води тогава. Стражът отиде до дупката в покрива, клекна и надникна предпазливо в стаята долу. Махна с ръка на техол и заслиза. След няколко мига бяха в стаята. Пазачът тръгна към входа, дръпна завесата и надникна навън. Изглежда чисто. Ще водя аз към онази стена, стената на склада. Там има пазач. Е, ако още е там, ще се изненадам. Прав си. Добре. Като стигнем до стената, тръгваме вдясно. По край ъгъла и през вратата на кантората първата, до която стигаме. Вратата ще е заключена, но знам къде крият ключа. Още три крачки. Тя извърна отчаяно глава и се хвърли напред с внезапен изблик на сила. Джерун израмжа и протегна ръка да я хване. Тя изхлипа и миг преди да стигне до края на уличката, вдигна ножа. И го заби в гърдите си. Джерон беше само на крачка зад нея, до някакъв проход между два склада и изведнъж някой го сграбчи, дръпна го и го вмъкна в тъмния процеп. Корафиум умрук се стовари в лицето му и смазано само. му. Той падна зашеметен и безпомощен. Изтръгнаха меча от ръката му и му смъкнаха шлема. Две грамадни ръце го вдигнаха и го блъснаха в стената. Веднъж, два пъти, Три пъти и с всеки удар гърбът на Джерон изпращяваше в каменния зид. После го хвърлиха върху хлъзгавите каменни плочи и счупиха дясното му рамо и ключицата. Той изгуби съзнание. Когато се съвзе, видя грамаден, изгърбен над него силует в сумрака. Огромна ръка затисна устата му. Джерон Еберит се взря в лицето на непознатия. Смесена кръв полутъртенал, полунерек. Огромният мъж се наведе и прошепна хрипливо. За това, което и направи. И не мисля, че ще е бързо. Джерон, нали устата му беше затисната, не можеше каже нищо. Не можеше да зададе въпроси. А имаше много. Ясно беше обаче, че мелезът не се интересува от тях. А това беше много лошо. Техол беше на три крачки зад телохранителя си, погледна надясно и видя една жена да изкача от уличката. Видя и дръжката на ножа, штръкнала от гърдите й, и се кръв. Видя и очите й изпълнени с безпомощна жал, те се втренчиха в него. Жената протегна окървавената си дясна ръка, после падна на каменните плочи а в следващия миг от уличката изкочиха войния дур. Към Техол полетя копие. И бе пресрещнато от телохранителя, който се хвърли от лявата страна на Техол. Оръжието го лучи под лявата ръка, прониза ребрата и се вряза дълбоко в гърдите. Младият мъж само изпъшка и падна по очи от устата и носа му блъвна кръв. Техол замръзна. Едорите го обкръжиха предпазливо, наредиха се в груп кръг около него и мъртвата. Един обърна с крак убития телохранител и го огледа. Друг тайст Едур заговори на търговската реч. Ти е уби. Техол поклати глава. Не. Тя изтича пред мен. Беше вечера ранена. Идвах да. Помогна съжалявам. Мидик, виж дали този ледариец е въоръжен и войнат. Този, когато нарекоха Мидик, се приближи към Техол, опипа го и сумтя. Той носи дрипи, терадас. Няма къде да скрие нищо. На се трети войн. Той уби Майен. Трябва да го. Не изръмжа Терадас прибра меча си, избута мидик на страна и пристъпи към Техол. Само го погледни. Виж наглоста в очите му. Лошо четеш ледарийски лица, тъжно каза Техол. Толкова по-зле за тебе. Очевидно. Терада замахна. Носът на Техол изпращя. Той се присви и скри лицето си с ръце, но един крак изрита косо и се стовари в прасеца му и щупи и двете кости. Техол падна. Удар с пета в гърдите му щупи поне три ребра. Техол се помъчи да се присвие. Удряха го и горитеха. Усети, че се напикава. След това нечия пета се стовари в слепочието му. Хулбедик излезе на улицата, видя струпалите се тайст Едур и разбра, че пребиват някого до смърт. Внезапен страх сви стомаха му и той забърза. Видя млад мъж в униформа на дворцов пазач, от гърдите му стърчеше острие на копии. И жена Едур. Блудния да ме вземе, какво става тук? Понечи да затича преградиха пътя му. Нерек. Само след миг Хул Бедикт го позна. Беше един от слугите на Бурук Бледия. Намръщен, зачуден как нарекът се е озовал тук, Хул понечи да го заобиколи, а той пристъпи напред и го спря. Какво правиш? Ти си осъден, Хул Бедикт каза Нерекът. Съжалявам. Осъден. Виж, трябва да. Избра да тръгнеш с императора на Тайст Едор каза на рекът. Избра. Измяната. Избрах края на ледер. Да и какво? Това проклето кралство няма повече да унищожава народи като нареките и търтеналите. Мислехме, че познаваме сърцето ти Хулбедикт, но сега разбираме, че е станало черно. Отровено е, защото в теб няма прошка. Прошка. Той посегна да избута на река на страна. Те пребиват някого. До смърт. Мисля, че е. Два ножа се забиха в гърба му под плешките и подъгъл нагоре. Стъписан, Хулбедикт замръзна, взря се в стоящия пред него нарек и видя, че младият мъж плаче. Какво? Защо? Коленете му се огънаха, обляго слабост и буря от мисли, чувствата и желанията, които го бяха тързали през годините, също отслабнаха, потънаха далече в някаква сива кротка мъгла. Мъглата се издигна, влях лад в мускулите му. То е, то е, толкова. Хулбедик залитна напред и падна по очи. И така и не усети сблъсъка с камъните. Спрете! «Моля ви!» Обърнаха се и видяха ледериеца, излизаше иззад ъгъла на склада. Невзрачен, накуцващ, с бич, затъкнат във въжето, с което се беше препасал. Пристъпи боязливо напред и продължи на търговската реч. Той никога на никого не е посягал. «Не го убивайте, моля ви!» Видях всичко. Какво си видял? Израмжа Терадас. Жената. Тя се прониза сама. Вижте ножа, сами вижте. Халас закърши ръце, не откъсваше очи от кървящото неподвижно тяло на Техол. Не го бийте повече, моля ви. Трябва да се научите израмжа Терадас. Изпълняваме повелите на императора. Днес е ден за страдание, старче. Махай се, за да не те сполети същата съдба. Халас се хвърли върху Техол, за да го прикрие колкото може с тялото си. Мидик Бун се изсмя. Ударите заваляха още по-свирепи и халас загуби свяст. Още няколко ритника го откъснаха от Техол и двамата вече лежаха един до друг. Обзет от внезапен бяс, Терада заби пета в главата на единия толкова силно, че черепът изпращя и се пръсна мозък. Застанало другата страна на моста, Торудъл Бризат усети как го облива злокобната магия. Войниците, преградили моста, бяха измрели в сивата стихия и магията вече като че ли искаше да обхване с ужаса си и останалата част от града, да проникне и в околните сгради, и на блудния това вече му дойде отгоре. Подбутна леко изливащата се в тези сгради дива сила, насочи я все по-надолу и по-надолу, по край пълните стай, надолу по край тайните тунели на гилдията на ловците на плъхове, в които се криеха свити безброй хора от града, надолу в безчувствената тиня и пластовете глина на отдавна мъртвото блато. Там, където щеше да е нищо, да забави устрема си и да се отей, затворена и безсилна. Миг след това разбра, че бившият крал магиосник не е усетил отклонението – защото магията се покори и сеещият отрова проводник от секатия бог се затвори. За щастие плата на Ханан Мосак нямаше да пострада много. Не, че това щеше да е важно. Видя как двадесетина войни на Тайст Едор тръгнаха през града, несъмнено за да потърсят избягалата жена от племето им. Но нищо добро нямаше да излезе от това, блудния го знаеше. Всъщност, щеше да се окаже най-нелепа грешка и това го натъжи. Острите му сетива затърсиха и скоро пред вътрешния му взор се открои обрасъл с бурени и храсти двор и в него порута на кула. И той загледа с почуда и възхита как един мъж започва смъртоносен танц с петима разгневени богове Тоблакай. Невероятна сцена, блудния никога нямаше да я забрави. Но знаеше, че не може да продължи дълго. Нищо хубаво не продължаваше дълго, уви примига и видя, че императорът на Тайст Едур вече е повел хората си по моста. Към вечния дом. Отдръпна се от стената и се задвижи. Вечният дом. Средоточието на цели, центърът на новия низ от трагични събития, които предстояха. Днес се преражда една империя, в болка и кръв, като при всяко раждане и какво ще намерим да лежи в скута щом свърши този ден. Очи, отворени към този свят. Блудния закрачи по-бързо пред настъпващите тайст Едор. Усещаше дълбоко в себе си залитащия, напиращ устремно порив на времето, неизброими удари на сърцето, сливащи се в едно най-сетне, вече не беше нужно подтикване, бутане и тегляне. Като че ли нищо повече не беше нужно. Сега щеше да е само свидетел. Дано. Седнал кръстато насред улицата, единственият върховен мак в този прокалнат град Корло Ротус, роден някога в фунта във времената преди империята, кривна глава като чу тежките стъпки зад себе си. Отвори предпазливо очи, после вдигна ръка да спре новодошлия. Здравей, полукръвен. Да почетеш боговете си ли дойде? Гигантът го изгледа отгоре. Закъснях ли? Не, още са живи. Само един мъж им се опълчва и няма да е задълго. Правя всичко, каквото мога, но не е лесно да се справиш с богове. Полукръвният Търтенал се намръщи. Знаеш ли защо се молим на серегалите? Странен въпрос. Да си спечелите благоволението им. Не отвърна облала. Молим се да стоят надалече. А сега те са тук. Това е лошо. И какво мислиш да направиш по въпроса? Облала примижа и не отвърна нищо. След миг върховният мак кимна и каза. Върви тогава. Грамадният мъж закрачи тежко към портата. Влезе, спря до едно дърво, откърши един дебел клон, вдигна го и затича. Разкъсваше го. Искаше да се изтръгне от крехката клетка на костите му, от бесилните, вече ужасно изтързани мускули. По пътя си през Ледерас вече бяха оставили зад себе си над 30 мъртви Султейкан. И шестима Тайст Едур, налетели от кеовете, жадни за битка. Бяха понесли рани. Не самичко се поправи онова, което бе останало от один аз, аз понесо храни. Би трябвало вече да съм мъртъв. Насечен съм на парчета. Изпохапан, раздран и стърбушен. Но вайвалът не иска да се предаде. Все още му трябвам на това проклето същество. За още няколко мига Старата кула азад и дворът се откроиха през червената пелена и устремът на Вайвала изпълни цялото му същество. Господарят имаше нужда от помощ. Все още не всичко беше изгубено. Бърз като мълния, Одина аз профуча по край непознатия, седнал кръстато насред улицата, улови за миг изумения му поглед, докато го подминаваше, после се хвърли през портата. И в двора и видя за миг смъртния полукръвен тартенал, втурнал се срещу петимата боговето Блакай, заобиколили самотния воин с меча. За миг, преди да го засипе градушка от удари. Втурна се по край тях. Към гробната могила на господаря. Към разровената димяща пръст. Скочи напред с разкъсващо ушите змийски съсък. И в горещия мрак, надолу, дращеше, откъсваше се от ленната плът на тялото, което вайвалът така дълго беше използвал от тялото, в което се беше крил и най-сетне се изтръгна на свобода, огромен, покрит с лъскави люспи, чудовищните ногти ровеха в меката пръст. Кетъл изпищя, щом съществото крилато и огромно профуча по нея. Оглушителен плясък, водата се пръсна на широко ветрило и се издигна високо, високо и вълната рухна в кипналото вече езеро. Пяна. Чудовищна кърваво-червена змийска опашка се хлъзна надолу и се скри в бесния въртоп. После чу как нещо тупна зад нея и бързо се завъртя върху хлъзгавата глина на брега с двата меча в ръце. И видя изтързаното тяло, паднало по очи в кълта. Натрошените краища на дълги кости стърчаха от ръцете и краката, кръв бликаше от разкъсаните жили. А над него призрак спусна се като сянка и загърна осъкатеното тяло. Призрачно лице се извърна към Кетъл и тя чу ума си. Дете, трябва ни твоята помощ. Тя се огледа. Тинестата повърхност на езерото отново ставаше гладка. Какво искаш от мен? О, всичко толкова се обърка. Не е толкова зле, колкото си мислиш. Този човек. Този ледериец. Помогни му. Той умира. Не мога да го опазя дълго. Умира, а не заслужава да умре. Тя изпълзя по-близо. Какво да направя? Кръвта в тебе, дете. Една-две капки, не повече. Кръвта, която те върна в живота, дете. Моля те но ти си призрак. Защо искаш да направя това за него, а не за теб? Червените очи на призрака се присвиха. Не ме изкушавай. Кетъл погледна мечовете в ръцете си. Пусна единия на земята и вдигна ръка над острието на другия. Хлъзна я по него и я вдигна пред очите си. Дълга резка и кръв. О, колко е остро! Ела, обърни го по гръб. Сложи порязаната си ръка на гърдите му. Удар беше щупил лявата му ръка. Лоста се въртеше между петимата, озверели се регал, бели мълни пронизваха мозъка му с ужасна болка. Полузаслепен, той продължаваше да върти вече само по инстинкт на щърбения си, затъпен меч, Посрещаше удар след удар, само един свободен миг му трябваше, само няколко тласъка на сърцето, колкото да се съвземе, да потисне болката. Но този миг му беше отнет. Нов замах намери пролука в защитата му и странният меч се вряза с острия си като стъкло ръб в лявото му бедро. Кракът му подаде. Той вдигна замъглените си от поточи и видя извисилия се над него едно с регал оголил зъби в триумфална усмивка. И един клон удари Бога в главата. В лявото слепо очие, толкова силно, че главата му се отплесна към рамото. Усмивката му замръзна и той се олюля. Грамадният клон го шибна отново, този път от към гърба, в тила, дървото се пръсна на трески. Богът залитна напред. И едно коляно се натресе в четала му, два юмрука го заудряха по гърба, повалиха го още надолу, а коляното се вдигна наново, този път, за да се натресе в лицето на Бога. При свит, лоста видя как забатата усмивка угасна. Вреченият се превъртя в страни миг, преди тоблакът да рухне отгоре му. Още веднъж и още веднъж изправи се, олюля се и се обърна. Отново с лице срещу серегал. А с тях като че ли беше влязло в схватка, същество от тяхната раса смъртен тартенал, чието огромни ръце бяха стегнали от към гърба един от боговете и бяха притиснали ръцете му към хълбуците. Другите три масли са ни бяха отстъпили назад. Мигът остана сякаш замръзнал в очите на вречения. Две, три изтупвания на сърцето. Маглата пред очите му се проясни. Струята жива сила потече отново в крайниците болката заглъхна. Смъртният тартенал беше на прага на смърта, другите трима се бяха отърсили от стъписването си и пристъпваха напред. Лоста скочи да ги пресрещне. Шансовете ставаха по-добри. Две присвити на улицата тела, обкръжени от тайст Едор, които ритаха и ритаха, трошаха кости. Един натисна с стъпало и мозък се пръсна по каменните плочи. Бък се олюля. Лицето му се изкриви. От скръп, после от ярост. И изрева. Извърнаха се към него. И слугата отприщи онова, което бе останало скрито и затаено в него от толкова време. 14 тайст Едор вдигнаха ръце да запушат ушите си, но така и не успяха, 13 от тях се свиха. премазани сякаш под напора на неимоверна тежест, плата им се сми и кръв плисна на гейзери, черепи хлътнаха навътре. И миг след това се взривиха на кървави късове, които опръскаха каменната стена зад тях и се разхвърчаха по улицата. 14-тият тайст Едур, онзи, който току-що бе премазал главата с петата си, бе вдигнат във въздуха. Сгърчен, с облещени от ужас очи и жълта гнус, потекла по краката му. А Бък закрачи напред. Докато не застана пред Терадас Бун от племето Хирот. Вдигна очи и се взря в подутото лице, взря се в болката, изписана в очите му. А теб ще те пратя у дома, каза разтреперан Бък. Не твоят дом. Моят. Отсече с ръка и тайст е дори изчезна. В лабиринта на Бък, далече-далече и надолу, все по-надолу и надолу. Надолу в бездънния мрак, където порталът се разтвори и запокити Тайст Едор в ледена черна вода. Невъзвратимо. Трепетът на Бък затихна. Знаеше, че ревът му е чуд. Отвът света беше чут. И глави се бяха извърнали. Безсмъртни сърца бяха затоптели по-бързо. Все едно прошепна той. И коленичи пред бездиханните тела. Взе едното в прегръдката си. Стана и го понесе. Вечният дом. Име, побрало в себе си такава самонадеяност, така дълбоко свързано с високомерието на ледериите в тяхната вяра в собственото им неоспоримо предопределение. Израз на безразсъдната им самодоволна арогантност, поддържаща непоклатимата им убеденост, че имат права над всичко, власт над всичко, сякаш хиляда богове стояха зад тях, всичките здарове за избраниците си. Трулсенгар можеше само да се удивлява какво е подхранвало цялата тази самоувереност. Какво кара цял един народ да е изпълнен с такава непреклонна убеденост в собствената си правота? Може би единственото, което е нужно. Е, власт отрова изпълнила въздуха, просмукала се в порите на всеки мъж, на всяка жена и дете. Отрова изкривила миналото, за да напасне на днешните нрави, а те на свой ред да осветят неизбежното праведно бъдеще. Отрова принудила умни и разсъдливи хора слепешком да отхвърлят с пренебрежение грозните истини за отминали грешки, за ужасни и жестоки разгроми, отцапали с кръв ръцете на претечите им. Отрова скрепила глупостта на спорни традиции и причинила страдание на неизброими жертви. Властта значи. Същата тази власт, която ще прегърнем скоро. Сестрите да носи смилят над народа ни. Императорът на Тайст Едор се изправи застинал пред величествения вход на вечния дом с паструсивия меч в бляскавата десница. Спрашната меча кожа загърнала широките му рамене, превити под тежеста на златото. Старата кръв, засъхнала на петна по гърба, сякаш прерисуваше с нея картата на света. Дългата му коса бе разчорлена и спластена от мръсотия. Трул стоеше зад брат си и не можеше да види очите му, но знаеше, че ако Ролат се извърне, ще види в тях онази предопределеност, която го плашеше, щеше да види влялата се без съпротива отрова и лудостта, породена от една измяна. А толкова малко щеше да е нужно. Само да се пресегнеше един невзрачен роб с тъжни очи и да върне ролат към разума. Само това. Ролат се обърна и каза: Вратите не са залостени. Някой чака вътре, ваше величество каза Ханан Мосак усещам. Нещо. Какво искаш от нас, магиоснико? Позволете на мен и моите ка риснан да влезем първи, за да видим какво ни очаква. В коридора. Ролат присви очи, после махна с ръка и добави. Феар, Трул, Бинада с мен. Ще влезем веднага след тях. Ханан Мусак, Ска Риснан и робите които влачиха двата големи кожени чувала, тръгнаха. Ролат и братята му ги последваха към вратата на вечния дом. Застанал пред самия вход на тронната зала, Бриз Бедикт забеляза движение в коридора от сам неподвижната фигура на цеда. Посегна за меча си, но отпусна ръка, щом първият консорт Торудъл Бризат изникна от сенките и се приближи безгрижно, с отпуснато и спокойно лице. Не очаквах да ви видя отново. Първи консорт промълви Бриз. Кротките очи на Торудъл се плъзнаха над рамото на Бриз и погледнаха в тронната зала. Кои са там? Защитник. Кралят. Конкубинката му. Първият е внух и канцлерът. И шестима от моите гвардейци. Торудъл Кимна. Е, няма да чакаме много дълго. Тайст на не повече от минута две след мен. Как е градът? Имаше боеве, Бриз Бедикт. Верни войници лежат мъртви по улиците. Сред тях е Морох Неват. А Джерон не Берикт. Турудъл се намръщи. Той гони. Една жена. Бриз го изгледа. Кой сте вие, Турудъл Бризат. Погледите им се срещнаха. Днес само свидетел. Нали стигнахме до деня на седмото затваряне на цикъла в края на краищата? Един край. И едно начало. Брис му направи знак да замълчи и пристъпи покрай него. Цеда се беше размърдал. Стана бавно, приглади мръсния си омачкан халат, вдигна лещите пред лицето си и ги нагласи. Турудъл Бризат също се обърна. Ах, да! В дъното на коридора, на прага на отворената вече парадна врата, се бяха появили няколко високи фигури. Цеда. О, той се справи много добре до сега. Бриз погледна изумен първия консорт. Какво искате да кажете? той не направи нищо. Торудъл повдигна вежда. Нима. Той унищожи морския бог, демона, окован от Ханан Мусак. Дни наред се подготвяше за този миг. Виждате ли къде стои? Виждате ли плочата, която е изрисувал под себе си? Плоча, през която ще се влее всичката сила на Цеданса, нагоре и в неговите ръце. Сумракът в коридора се стопи под бяла, изпълнила прашния въздух светлина и открои редица Тайст Едур, застанали срещу Цеда, на не повече от 15 крачки. Едурът в средата на редицата заговори. Цеда Курукан. Кралството, на което служите, падна. Отстъпете. Императорът желая да заеме трона. Паднало, Гласът на Цеда бе тънък и треперлив. Съществено ли е? Ни най-малко. Виждам те, Ханан Мосак, и твоите Кариснан. Усещам силата, която сбирате в себе си. За да заеме вашия безумен император трона на Ледер, ще трябва да минете през мен. Безсмислено е, старче прогърмя гласът на Ханан Мусак. Ти си сам, Всичките ти магове са мъртви. Погледни се. Полусляп си, едва можеш да стоиш. Потърси демона, който окова в морето, магиоснико. От толкова далече Брис не можеше да види изражението на Ханан Мусак, но в гласа му изведнъж се прокрадна гняв. Ти ли го направи? Ние, ледериите, умеем да използваме чуждата алчност, за да поставим капан отвърна Курукан. Няма да разчиташ повече на неговата сила. Нито днес, нито никога. Магиосникът изръмжа. За това ще си. Бялата мъгла се взриви, грохотът разтърси тавана и стените, затътна напред и връхлетя върху чародеите на Тайст Едур. На 10 крачки зад Ханан Мосак и неговите Риснан Трул Сенгар извика, скочи в страни и се сниши пред връхлитащата с грохот огнена вълна. Братята му го последваха. Чу писъци, които отведнъж заглъхнаха. Нечие тяло изхвърча над лъскавия пот, тупна в краката на Трул и го събори. Беше един от къ, риснан изгорял до неознаваемост, от пръсналите се кости изтичаше черна слуз, Трул се надигна на четири крака и погледна нагоре. Само два маедори все още бяха прави и отбиваха яростната магия на Цеда. Ханан, Мусак и Бинадас. Всички къ риснан бяха мъртви, както и четиримата роби, паднали до двата чувала. Пред очите на зяпналия Трул, Бинадас рухна, премазан сякаш от умруците на хиляда мълнии. Плисна кръв. Феар вече се беше хвърлил напред, плъзна се потресящите се плочи към брат си. Повлече го извън бушуващия пожар. Ханан Мосак изрева. Завихрени сиви пипала и свистяха от пода и заплетоха по пламъци. Ослепителен взрив. И отново мрак, бавно отстъпващ на сивкава въздрачина. Ханан Мосак вече останал сам срещу цеда. Миг. Курокан удари отново, миг преди атаката на Ханан Мусак. Двете сили се сблъскаха на три крачки пред магиосника. И Трул видя как Ханан Мусак се улюля, плувнал в кръв, посегна назад, ръцете му зашариха. Лявата на пипа един от големите кожени чували и се вкопчи в него. Дясната намери другия и го стисна здраво. Магиосникът събра сили и отново започна да се изправя срещу връхлитащата ярост. Магията, изливаща се от седа, изкриви мраморните стени и от тях закърви белезникава течност. Таванът отгоре беше хлътнал, рисунките по него оваглени, повърхността излъскана и гладка. Бриз зяпна в неверие, щом стихията помете всички защитни заклинания на Кариснан, помете ги за миг, след което ги премаза и вече връхлиташе срещу самия Ханан Мусак, биеше и биеше неодържимо, все по-близо. Магиосникът отвърна на удара и натискът и стласка бриз и туродъл назад. Двете противостоящи сили се унищожиха взаимно в ослепителен блясък. Взривът пропука пода и плочите се разхвърчаха във въздуха навсякъде, освен под нозете на двамата чародей. Възцари си изпълнена с прах тишина. Мраморните колони от двете страни горяха, стапяха се като огромни восъчни свещи. Таванът простена като ранен звяр, готов всеки миг да се срути. Сега ще видим в пълна мяра отчаянието на Ханан Мусак прошепна дрезгавото Рудълбризат. Бризат. Магиите лумнаха, оживели отново, и Брис видя как магиосникът се улюля и залитна назад. Цедак Курукан стоеше на място, непокътнат, чародейната сила изригваше от него на вълни, една след друга, сила яростна и неудържима, като на Бог. Магиосникът не можеше да удържи на това. А паднеше ли той, древната първична магия щеше да помете напред и наведнъж да погълне и императора, и всичко с него. Навън и през целия град. Цял народ. Тайст Едур щяха да бъдат унищожени, Брисо усещаше гнева и хладната жажда за мъст, това бе силата на ледериите, на Цеданса, гласът на самото предопределение, ужасен и непонятен. Трул гледаше как магиосникът вкопчи ръце в чувалите. Силата започна да тече нагоре към раменете на Ханан Мосак и той бавно започна да се изправя, за да отблъсне атаката на цеда. Ръцете се заизвиваха като оживели, издължиха се в ужасни, уродливи израстъци. Тялото на Ханан Мосак започна да се огъва, гръбнакът се изви Загърчи се като змия върху горещи камъни. Нови мускули се появиха. Възлести кости избиха под кожата. Крясъкът му разцепи въздуха, щом силата забушува в него. Сива вълна се надигна и се вкопчи в белия пламък, раздраго по ръбовете и го изтласка назад. Изпълни половината дължина на широката колонада и връхлетя към цеда, който стоеше неподвижен, вдигнал глава странните лещи бляскаха пред очите му. Неподвижен, сякаш оглеждаше напиращата срещу него, стихия с хладното любопитство научен. Бриз зяпна от ужас, що мръсната магия на Едор надвисна над седа, готова да помете дребничкия старец. Видя как една от колоните близо до него се пропука и се срути на прах. Часта от тавана, която крепеше, рухна в облак сива мъгла и прах. Курукан беше вдигнал очи към издигащата се над него бясна вълна. После кил на глава едва доловим жест. Белите пламъци лумнаха с удвоена сила, разшириха се пред него и засвистяха нагоре и навън, блъснаха сивата стена. Врязаха се в нея, отпраха огромни късове и ги запокитиха като разпрани платна към тавана. Ханан Мосак изкръщя като ранен звяр, щом белите пламъци с грохот се понесоха към него усети, че го изправят. Обърна се и видя Фиар. Брат му викаше нещо. А Ханан Мосак губеше. Рухваше под яростния пристъп. Енергиите, които извличаше от скритите в големите кожени чували неща, угасваха. Не стигаха, за да устои над седа. Магиосникът щеше да умре. Аз не него. Всички ние. Трул. Феар го разтърси. По край стената. Посочи му. Ето там, промъкни се по край стената. Пронижи го. Да го пронижа. Зяпна копието в ръката си. Черното дърво бе лъснало в червена пот. Оценките – Трул. Зато нази колона. Оценките – Трул беше безсмислено. Още по-лошото бе, че не искаше и да се опита дори. Ако успееше, какво? Какво щеше да бъде спечелено? Трул, направи го или всички загиваме. Майка, татко, майен детето й. Всички деца на Едор, Трул се взря в очите на брат си. Това, което видя в тях, му бе непонятно брат му го разтърси отново и го бутна покрай стената, в изливащия се зной на магията, връхлитаща срещу Ханан Мусак, после зад колоната, доскоро от здрав мрамор, който сега се топеше като свещ. И в хладната сянка. В нелепо хладната сянка. Блъснат за последен път, Трул залитна напред. Долепи се до изкривената, огъваща се стена и видя седа, на по-малко от седем крачки. Изпънал глава напред и вторачен в атаката си срещу огъващата се защита на магиосника. Сълзи замъглиха очите му. Не искаше да прави това. Но те ще ни избият всички. Всички нас, до един, няма да оставят нито един тайст Едур жив. Знам го. В сърцето си го знам. Ще отнемат земите и богатствата ни. Сол ще поръсят над гробищата на предците ни. Ще ни заличат в забравените светове на историята. Знам го! Вдигна копието. Остана неподвижен за миг, затаил дъх, после две бързи крачки напред и ръката замахна. Оръжието полетя сигурно и вярно. И прониза седа в хълбука, точно под левите ребра, желязното острие се заби дълбоко. Цеда се завъртя от удара, левият му крак се огъна и той падна в страни от изрисуваната плоча. И тя изведнъж се пропука и се пръсна. Белият огън изгасна и във всички посоки плъзна мрак. Изтръпнал, Бриз пристъпи напред. И ръката на Турудъл бризад го спря. Не, защитнико Мъртъв е. Седа. Курукан Приятелят ми. Кетъл седеше в кълта, взряна в лицето на мъжа. Изглеждаше добро лице, особено с затворените всъночи. Раните по стройното мургаво тяло зарастваха. Кравта и беше направила това. Някога беше мъртва, а сега беше дала живот. Ти си странна прошепна духът, присвит до водата аз съм кетъл. Сух смях. Ти не си просто призрак. Да. И добави насмешливо. Аз съм чезнещ. Добро име, нали? Тайст Анди бях някога, много отдавна. Убит бях с всички мои ближни. Оцелелите след онази битка, искам да кажа. Защо си тука, чезнещ? Чакам своя повелител, Кетъл. Духът изведнъж се изправи, не беше забелязала до сега колко е висок. И ето, че той идва. Калната вода изригна и от нея излезе мършева фигура, бледокожа като изцеден от кръвта труп, с дълга, спластена по слабото лице коса закашля, избута се от водата и изпълзя на брега. Мечовете каза задъхано. Кетъл притича към него и тикна двата меча в дългопръстите му длани. Той се подпря на тях, за да се изправи. Висок беше, увери се тя и потръпна. По-висок и от призрака. И такива студени, студени очи тъмно червени. Ти каза, че ще ни помогнеш, промълви тя и се присви от страх под погледа му. Да помогна. Духът се смъкна на колене пред повелителя си. Силхас Руин, аз бях някога килантир, третият върховен мак на шестата кохорта. Помняте, килантир. Избрал съм си ново име чезнещия, повелителю. Както искаш. Духът вдигна очи. Къде е вайвалът? Боя се, че няма да оцелее. Но и отвори работа. Благороден звяр. Моля те, проплака Кетъл, те са отвън. Искат да ме убият. Ти обеща. Да помогна на вайвала, господарю, каза чезнещият. Заедно може дори да успеем да я натопим по-надълбоко. Даже да я вържем пак. Ако ми позволите. Силхас Руин помълча малко, гледаше отгоре коленичилия призрак. Както искаш. Чезнещият наведе глава, после се обърна към кетъл. Ледериеца го остави на мен. Няма да се събуди скоро и сегмурна в кипналата вода. Силхас Руин вдиша дълбоко и чак сега погледна двата меча в ръцете си. Странни са. Но усещам, че смъртният е направил добър избор. Изгледа я е и кимна. Тияла зад мене, дете. Време е да си изпълни обещанието. Корло представа си нямаше какво ще излезе от това. Един вречен можеше като нищо да си умре, ако пострада тежко. Според него беше си най-вече въпрос на воля, отколкото на нещо друго. А той познаваше лоста от дълго време, макар и не от толкова дълго, колкото други вречени. Според него обаче, доколкото ставаше въпрос за чиста воля, никой не можеше да се сравни с лоста. Върховният мак се беше изтощил Изцедил се беше направо. Не можеше вече ловко да надхитря четиримата останали богове, макар че за щастие единият от тях си имаше достатъчно грижи с побъркания Търтенал, който като че ли правеше невъзможното, живота му изцеждаше направо. И това ако не беше и над. Скъсваха го от бой, но той не отпускаше смъртоносната си хватка. Лоста се беше бил превъзходно, но силите му все пак си бяха на свършване. Корло никога не беше виждал такъв бой. За първи път ставаше свидетел на възможностите точно на този вречен в пълната им мяра. Гвардейците, които бяха по-наясно с нещата, твърдяха, че почти не отстъпвал на Скинър. И Корло вече беше склонен да им повярва. Доста се изненада, когато два трупа минаха, по край него единият дращеше с ногти във въздуха и съскаше. Спряха при входа на двора и той чу как женската изруга с удивителна изобретателност, след което каза: Не знам как можем да му помогнем. О, облала, голям тъп тапако. А другият рече: Трябва да ги нападнем, Шурк Елале. Имам си зъби и ногти, нали? Ами давай тогава. Шурк Елале. Капитанът на кораба, дето подписахме с нея: Нашата Корло се надигна и примижа от болка беше се схванал. Ей ти там. Шурк Елале вече бе останала сама бавно се извърна. Към мен ли се обръщате. Корло изкоцука до нея. Корло мадам. От пурпурната гвардия подписахме с вас. Ние. Ами, онзи дето помага на вашия голям тъп тъпак. Лоста, командират ми. Трябваше да ме чакате на борда. Корло примига. А тя се намръщи. Командират ви май ще мре. Знам. Чакай, подмина я и тръгна навътре по пътеката. Чакай! Нещо идва. Затича в двора. Шуркела ле го последва. Тоблакият в прегръдката на Тартенала се отпусна и лоста чу как изпукаха ребра преди друг от боговете да се шмугне по край вречения и да удари Тартенала в главата с дървения си меч. Грамадният мъж се строполи и повлече със себе си мъртвия бог. Замаян, гигантът вяло понечи да отблъсне трупа, съсетни сили лоста скочи и се озова над него тъкмо на време, за да отбие замаха на меча и посече в отговор, като принуди нападателя да отстъпи. Друг от дясно се хвърли към него, но изведнъж спря и се извъртя вихрено към близката гробница. От нея се разнесе оглушителен трясък. И се появи висока бледа фигура сред облак пара и смечове в ръцете. Разсеян за миг, Вреченият дори не видя острието на меча, хлъзнало се над гарда му. В последния момент то се отклони от дръжката на неговия меч и се стовари с плоското върху дясното му рамо, като щупи всичко каквото можа. Той отхвърча от удара, рухна на земята и мечът излетя от изтръпналата му ръка. Озова се по гръб, зяпнал през голите черни клони. Толкова пребит, че не можеше да помръдне. И толкова изтощен, че не се е и опита. Чу трясък на оръжие някъде вдясно от себе си, после някой тежко изпъшка и изрева. Единто и залитна, едва не се спъна в лоста и вреченият облещи очи, като видя кръвта, швирнала очията на Бога и някакъв мъж захапал го за прасеца. Богът го влачеше за зъбите, а той беше вкопчил ногтестите си ръце в бедрото му. Е, Лоста беше виждал доста странни неща в живота си, но... Не, такова чудо не. Още едно тяло тупна на земята и тя се разтресе. След миг последва нов предсмъртен стон. После към лежащия зяпнал в небето вречен се приближиха стъпки. Сянка затоли лицето му. Лоста примига и зяпна дългото бледо като на мъртвец лице и двете червени, много червени очи справи се сравнително прилично рече непознатият. А моят приятел – Търтеналът. Ударен е в черепа. Ще се оправи, не мисля, че има много вътре. Ти защо лежиш още тука? От тъмния коридор се носеха пушици и прах. Турудъл Бризат беше издърпал Бриз в тронната зала и сега защитникът стоеше пред подиума. От трона зад него се чу уморен глас. Финат. Цеда. Брис успя само да поклати глава, не можеше да проговори, мъчеше се да се отърси от тъгата. В сумрачния коридор се възцари тишина. Тежка, злокобна тишина. Брис бавно извади меча си. Последва звук. Стържещи, тътрещи се през прах и отломки стъпки. Спряха. Звън на монета. Чу се как подскочи и... Бавно се затъркаля в тронната зала. Брисия загледа как описа ленива дъга по плочите. Злато, зацапано с съсирена кръв. Затъркаля се, после се килна на една страна, полюшна се, тупна и спря. Стъпките заотекваха отново и след миг от сенките и вълмата прах се появи изгърбена фигура. Никой в тронната зала не проговори. Императорът на Тайст Едор влезе. Три стъпки, четири, пет и спря почти на меч, разстояние от защитника. Зад него бе Ханан Мосак, почти неузнаваем, толкова разкривен и изгърбен беше. След магиосника се появиха двама войни и тайст Едор влачеха два чувала. Бриз ги погледна само за миг, но забеляза кръвта по копието в ръката на единия. Онзи, който уби да, после погледът му отново се прикова в императора. Мечът беше твърде голям за него. Стъпваше, сякаш го мъчеше ужасна болка. Покритото с златни монети лице се гърчеше в спазми очите под гъстите вежди лъснаха, щом се взря на трамото на Брис. Към трона и седящия на него крал. Ханан Мусак закашля хрипливо, смъкна се на колене, и зохка и най-сетне от устата му се изтръгнаха думи. Крал е сгара Дисканар. Имам нещо да ви покажа. Дар? Вдигна кривата си опърлена длан, усилие, от което цялото му тяло се разтърси и посочи зад себе си. Двамата войни се спогледаха колебливо. Магиосникът изхриптя. Развържете чувалите. Покажете на краля какво има в тях. Нова измъчена кашлица и на устата на Ханан Мусак избирозова пяна. Двамата задърпаха възлите на конопените въжета и този вляво развърза чувала си миг преди другия. Надникна и като видя какво има вътре, се присви и Брис видя ужаса и се на лицето му. След миг другият ахна и отстъпи назад. Покажете ги! Изрева магиосникът. При този рев дори императорът се обърна стъписан. Войнат вляво вдиша дълбоко и хрипливо, пристъпи, хвана краищата на чувала и го свлече внимателно надолу. Овързано в ремът си тяло на ледерец. Покрита смехури гноясала кожа, са сухрени на пънчета пръсти, голо, покрито с буци и струпа и тяло. Повечето коса беше окапала, но тук там от темето висяха дълги спластени кичури. Човекът примига под светлината и се опита да вдигне глава, но заради деформираните жили и хрущяли, по врата тя се кривна настрани. Долната челюст се отпусна и от зейналата уста потече слюнка. Бриз го позна. Принц Квилас Кралят зад него зави като ранен звяр. Във втория чувал беше кралицата гола и усъкътена, също като сина си. От нея обаче се изтръгна кикот, сякаш в отговор на вика на краля, а след него неразбираеми думи, порой от лудост, стържеща през подутите разкъсани устни. Но очите й блестяха, яростни и будни. Ханан Мосак се изсмя. Аз ги използвах. Срещу вашия цеда. Използва ги. Ледерийска кръв, ледерийска плът. Вижте ни тримата. Вижте, скъпи кралю, величието на това, което иде. Махнете ги, изкрещя императорът. Феар. Трул. Махнете ги. Двамата войни се доближиха до двете свити на пода фигури, вдигнаха чувалите до онова, което трябваше да се рамене, и повлякоха принца и кралицата към коридора. Разтреперан, императорът се обърна към краля. Отвори уста да каже нещо, потръпна и я затвори. После бавно изправи рамене и заговори хрипливо. Ние сме Ролат Сенгар, император на Тайст Едор. Вече и на Ледер. Предайте трона, дисканар. Предайте го на нас. Вляво от бриз първият е закрачи за крачи напред, носеше кана вино и два бокала. Качи се на подиума и подаде единия на изгара. После му наля, наля и на себе си. Озадачен, защитникът отстъпи в дясно, извърна се леко и погледна краля а той спокойно изпи виното си на три големи глътки. Короната бе на главата му. Нисъл седеше малко зад трона, присвила очи към първия внух, който вече бе изпил своето вино и слизаше от подиума, за да застане до канцлера при другата стена. Замъглените очи на Езгара Дисканар се спряха върху Брис. Отдръпнете се, защитник. Не умирайте днес. Не мога да изпълня молбата ви, кралю. Знаете го. Езгара кимна уморено и извърна глава. Така да бъде. Защитнико заговори ни Фадас. Покажете на тези диваци какво може един ледерийски майстор на меча. Последният доблестен акт на кралството ни в този мрачен ден. Брис се намръщи и се обърна към Рулат Сенгар ще трябва да се биете с мен, императоре. Или да призовете още от войните си, за да ни посекат. Обърна се към Ханан Мосак. Вярвам, че за сега сте приключили с магията. Ролат се озъби. Магия ли? Не бихме се лишили току така от тази възможност. Защитнико. Ще се бием, двамата. Вдигна пастросивия меч. Хайде! Има какво да си покажем един на друг. Брис не отвърна. Само зачака. Императорът атакува с майваща бързина, мечът и свистя високо в полукръг, миг пауза и диагонално посичане, което целеше да срещне острието на защитника и да го притисне към пода. Брис реагира на мигновеното колебание, дръпна се назад, извъртя меча си и отстъпи в дясно. Острието бе върху оръжието на рулат, върхът пробяга нагоре по лявата ръка и резна жила при лакътя. Брис отскочи назад, заби ниско и върхът на меча се озова между жилата и капачката на коляното на левия крак на Ролат. Клъц! Императорът залитна напред, почти до ръба на подиума, Изненадващо се изправи и се хвърли напред, като заби с две ръце. Пъстрият меч сякаш заигра сам, отбягна две парирания на Брис и защитникът едва успя да отбие тежкото острие с лявата си ръка, при което изгуби котрето и безимения си пръст. Заотстъпва за днешком и се озова отново в центъра на залата този патрулат бе между него и краля на трона. Езгара се усмихваше. Штом ролат се завъртя, за да се озове отново срещу него. такува. Изрита треперещото в ръцете на императора Острие ударът не беше съвършен, но достатъчен, за да го отклони за миг, след което заби върха на меча си в капачката на дясното коляно на ролат. И поряза отгоре. Острието захапа дълбоко в коста. Той го извъртя, дръпна и изтръгна капачката. Ролат изкрещя от болка и кракът му се огъна. С капачката, все още нанизана на върха на меча, Брис отново скочи напред, докато императорът замахваше отгоре и вляво в усилие да се задържи прав и преряза през сухожилията на дясната му ръка, малко над лакътя. Ролат залитна и рухна с грох от върху мраморните плочи, задранчаха откъртени монети. Мечът трябваше вече да е паднал от ръцете му. Но си стоеше здраво стиснат в двата свити умрука. Ролат обаче нищо не можеше да направи с него. Помъчи се да се надигне и да седне, с изпълнени с гняв очи, напрегна се да вдигне оръжието. Брис удари върха на своя меч в пода да откърти капачката, пристъпи към императора и засече жили и хрущяли в дясното рамо, преряза една от вратните жили, после вдигна острието и го заби обездвижи по същия начин и лявото рамо. Застанал над безпомощния император, Засече методично жилите на петите, сряза косо през корема на жертвата си и разпръстената от мускули. Изрита и ролат се просна по очи. Удари над всяка плешка, след тях още две вратни жили. Ниско по гърба, за да се разпорят пластовете мускули под отрупаната с монети кожа. Отново по раменете монети се разхвърчаха и се затъркаляха по пода. Най-сетне Брис отстъпи назад и отпусна меча. Крясъците от устата на лежащия по очи император се удвоиха, крайниците вече се извиваха сами, кървава плът се издуваше и изсипваше от раните. Нищо друго не се движеше в залата. Прахта бавно се слягаше в коридора. После един от замръзналите на местата си войни промълви. Сестрите да ме вземат дано. Крал Езгара Дисканар въздъхна, наведе се пиано напред. Убий го. Убий го. Брис вдигна глава. Не, Ваше Величество. На лицето на стареца се изписа изумление. Какво? Седа беше изричен за това, Ваше Величество. Не трябва да го убивам. Ще му изтече кръвта, казани в Адас, някак странно провлечено. Но Брис поклати глава. Няма. Не съм отворил главни съдове, първи е внух. Едорът, когато нарекоха Трул, заговори. Главни съдове. Как? Как може да знаеш? Не е възможно. Толкова бързо. Брис не отвърна. Кралят изведнъж се отпусна на трона. Писъците на Ролат вече бяха заглъхнали. Сега той плачеше. Задъхани, безпомощни ридания. Пое си дъх и извика. Братя! Убийте ме! Натрул Сенгар му призля. Поклати глава, обърна се към Феар и видя ужаса в очите на брат си. Ролат не се изцеряваше кръвта му изтичаше върху лъскавите плочи. Тялото му беше унищожено. И не се изцеряваше. Трул се обърна към Ханан Мусак и видя злото задоволство, блеснало в очите на магиосника. Ханан Мусак прошепна Трул. Не мога. Плата му не ми е подвластна, Трул Сенгар. Недостъпна е за всички ни. Само мечът И само смече. Ти, Трул Сенгар, или Феар, махна вяло с ръка. О, викнете някой друг, като нямате кураж. Кураж? Феар изпъшка. Все едно, че го пронизаха в гърдите. Трул го изгледа. Но Феар не беше помръднал. Една стъпка не бе направил напред отмести очи от него и отново се вгледа в рулат. Братя мой, зарида той. Убийте ме. Един от вас. Моля ви. Защитникът, удивителният, страховит майстор на мече пристъпи до каната с вино, оставена в подножието на трона. Кралят изглеждаше полузаспал, с зачервено и отпуснато лице. Трул си поедах. Първият евнух седеше на пода с гръб към стената. Още някакъв старец стоеше до Нифадас, с ръце на очите странна и жалка поза. Жената, която беше стояла зад трона, отстъпваше назад, сякаш и изведнъж бе проумяла нещо. Имаше и още един мъж тук, млад и красив, но като че ли бе изчезнал. Шестимата дворцови стражи по край стените бяха извадили оръжията си и ги държаха пред гърдите си в мълчалив знак за почет пред кралския защитник. Поздрав, който и на Трул му се дощя да повтори. Погледът му се върна на бриз. Толкова скромен на външност. Толкова. Лицето му. Познато. Хулбедикт толкова прилича на Хулбедикт. Да, неговият брат. Най-младият видя как ледариецът наля вино в бокала, от който беше пил кралят. Сестри, този защитник какво направи? Даде ни този. Този отговор. Това. Решение. Феар изпищя рулат. Ханан Мосак се окашля и отвърна. Няма го, императоре. Трул се огледа. Няма го. Не. Къде? Ханан Мосак. Къде? Той. Излезе. Усмивката на магиосника беше кървава. Просто ей така, Трул Сенгар. Излезе вече разбираш, нали? Да повика другите да ги доведе тук. Не отвърна Ханан Мусак. Не мисля. Ролат проплака. После изрева. Трул. Заповядвам ти. Твоят император ти заповядва. Промуши ме с копието си. Промуши ме. Очите на Трул се напълниха със сълзи. Как ще гледам на него? Те първа. Как? Като на моя император или на моя брат. Залитна и едва не рухна на пода, смазан от болката. Феар. Ти ни остави. Остави ни. Мен с. Това. Братко, моля те. От към входа се чутих кикот. Трул се обърна и видя кралицата и принца увързани, подпрени на стената като два гнусни трофея. Звукът идеше от кралицата. Той видя блясъка в очите й. Нещо. Още нещо. Още нещо има тук. Обърна се. Защитникът вдигаше бокала към устните си. Погледът му пробяга към краля. Към полусклопаните му очи. Безжизнени очи. Главата на Едора рязко се извърна към първия е внух. Брадичката му бе отпусната на гърдите. Беше неподвижен. Не. А защитникът пиеше, отметнал глава. Глътка, втора, трета. Обърна се бавно и го изгледа. Намръщи се. По-добре си, иди. И извлечи магиосника ви със себе си. Доближиш ли се до императора? Ще те убия. Много късно. За всичко много късно. Какво? Какво смяташ да правиш? Защитникът погледна рулат. Ще го отнесем някъде. Няма да го намерите, Едур. Кралицата отново се изкикоти и на лудничевият смях и явно го сепна. Много е късно заговори Тру. За тебе поне. Ако има малко милост от теб, защитнико, освободете стражите си. И им наредете да отнесат жената. Моите сънародници скоро ще са тук. Погледът му се спря на рулат. Едур ще се оправят със своя император. Защитникът го погледна още по-задачено. Примига и тръсна глава. Какво? Какво искаш да кажеш? Разбирам, че няма да убиеш брат си. А той трябва да умре, нали? За да се изцери. Да се. Върне. Да. Защитник, съжалявам, закъснях да те предупредя. Войникът изведнъж се улюля, посегна с окървавената си длан към трона, за да се задържи на крака. Мечът, все още в другата му ръка, потрепери, наклони се и острието до косна пода. Какво? Какво? Трул не отвърна, но Оханан Мусак нямаше и капка състрадание. Разбрах жеста ви, защитник смя се той. Хладнокръвието, не отстъпващо на това на кралеви. Освен това, думите му заглъхнаха в нов пристъп. Той изплю мазна храчка и продължи. Освен това, едва ли беше важно, нали? Дали ще останете жив или ще умрете? Поне така изглеждаше. В този нагъл съдбовен миг поне. Защитникът се свлече на пода. Гледаше магиосника. Мечоносецо извика Ханан Мусак чуй тези последни мои думи. Ти загуби. Вашият крал е мъртъв. Беше мъртъв още преди да започнеш да се биеш. Ти се би, за да браниш един мъртвец, защитнико. Ледариецът се помъчи да се изправи, помъчи се да вдигне глава към трона и седящата в него фигура. Но усилието се оказа твърде тежко, той се отпусна и главата му се люшна. Магиосникът се смееше. Вяра нямаше той. Само злато. Нямаше вяра в теб, мечоносецо. Трул закрачи към него. Замълчи. Дръж си езика, Трул Сенгар изръмжаха Сан Мусак. Не си нищо за мен. Сега и затронали ще претендираш, магиоснико отвърна му бесният трев на рулат. Ханан Мусак замълча. Кралският защитник лежеше проснат на подиума до обутите в чехли крака на краля. Лежеше съвсем неподвижен, изумление и отчаяние бяха изписани на младото му лице. Звзрени в нещо, но нищо не виждащи очи. Но друго че не можеше и да бъде. Нямаше друг начин да бъде убит такъв човек. Обърна се рязко към магиосника и прошепна. Някой ще направи каквото заповядва той. Наистина ли мислиш така? Избраните му, братя. Няма да направят нищо. Не, тру. Дори би Дас няма да го стори. Точно както твоята ръка се задържа, така ще е и с тях. Милост е това, не разбираш ли? Разбираш го, знам. Милост докато ти вдигнеш онази развалина на тронали, Ханан Мусак, Отговорът в очите на магиосника бе ясен. Той е мой. Рулат изхиптя Трул Моля те. Аз съм твой брат. Не дей. Не ме оставяй. Така. Моля те. Всичко се беше прекършило в него. Трул се отдръпна от Ханан Мусак и бавно се смъкна на колене. Трябва ми фер. Трябва да го намеря. Да поговоря с него. Моля те, Тру. Аз не исках, не исках. Трул погледна ръцете си беше изтървал копието, дори не знаеше къде е. Имаше шестима ледерийски стражи. Вдигна глава. Не, нямаше ги. Къде бяха отишли? Старецът, който стоеше до тялото на първия евнух, той къде беше? Жената. Къде бяха отишли всички? Техол Бедикт отвори очи. И забеляза, че едното не работи много добре. Примижа. Нисък таван. Капещ. Една длан го погали по челото и той завъртя глава. О, виж, това боли. Бък се наведе над него и кимна. Техол също се опита да кимне и почти успя. Къде сме? в една крипта. Потреката. реката. А. Намокрихме ли се? Само малко. О. Помисли. Трябваше да съм мъртъв. Трябваше, да. Но се държа. Всеки случай достатъчно, което не може да се каже за бедния халас. Халас ли? Опита се да те защити и го убиха. Съжалявам, Техол, много късно пристигнах. Техол се замисли и над това. Онези Тайст Едор. Избих ги. Тъй ли? Бък кимна и извърна очи. Боя се, че си изтървах нервите. Аха. Слугата го погледна. Не изглеждаш изненадан. Не съм. Виждал съм те как мачкаш хлебарки с крак. Безкрупулен си. На всичко съм готов за едно ядене. Да, а за яденето какво? Никога не сме яли достатъчно, за да сме здрави, каквито сме. Така си е. Техол понечи да стане но изохка и се отпусна отново. Мирише ми на кал. Кал, да. Солена при това. Има следи бяха тук, като дойдохме. Минали са от тук. Когато дойдохме. Преди колко време? Не много. Няколко мига. През които си закърпил всичките ми кокали. И ново око, повечето ти органи, това онова. Окото не работи добре. Дай му време. Бебетата се разсеяват по край цицата, знаеш. Не съм бебе. Но чувството го разбирам напълно. Помълчаха. После Техол въздъхна. Но това променя всичко. Тъй ли? Как? Ами, ти уж трябваше да си слугата ми. Сега как да продължа тази заблуда, че уж аз командвам, както го правеше до сега? Ха-ха. Мога да те накарам да забравиш. Какво да забравя? Много смешно. Не, питам, кое точно. Ами. Бък се потърка по брадичката. Днешните събития, например. Значи ги изби всички ония тайст е дур. Боя се, че да. А после ме пренесе под реката. Да. Но дрехите ти са сухи. Така е. И името ти всъщност не е бък. Да, не е. Но аз харесвам това име аз също. А истинското ти? Майл. Техол се намръщи, погледна слугата в лицето и поклати глава. Не ти отива. Бък си е по-добре. Съгласен. Значи, след като си могъл да избиеш всички онези войни. Да ме изцериш. Да вървиш под река отговори ми на това тогава. Защо не ги изби всичките? Да спреш нашествието още в началото. Имах си причини. Да видиш ледер за Владян. Не ни ли харесваш? Ледер ли? Не много. Вие взимате естествените си пороци и ги наричате добродетели. Пороци, от които най-жалкият е алчността, както и отказът от солидарност, предаването на общността. В края на крайщата, кой изобщо е решил, че надпреварата винаги и без изключение е нещо здравословно? Защо точно този път на самооценка? Газите с пета ръката на този под вас? Ценност ли е това? Нека да ти кажа, нищо ценно няма тук. Нищо трайно. Всеки паметник просъществувал извън мига, все едно на името на кой крал, император или войне вдигнат, всъщност е завещание за общото, за сътрудничеството, за множественото, а не за единичното. А прекъсна го и вдигна пръст да покаже, че възразява. Без крал, пълководец или който е там без водач, не може да се построи никакъв паметник. Само защото вие. Смъртните, знаете, само две възможности. Да се подчиняваш или да командваш. Нищо друго. Чакай малко. Виждал съм разни сдружения и кооперации в действие. Бък. Кошмарни са. Да, защото дават почва за всички тези добродетели като алчност, завист, измяна и прочие. С други думи, всеки в групата се стреми да наложи структура на подчинени и водачи. Махни формалната иерархия и ще получиш надпревара между личности. Тогава какво е решението? Много ли ще се разочароваш, ако чуеш, че не влизате в него? Кой? Аз. Вашият вид. Не се отчаивай. Никой до сега не е влизал но все пак не се знае какво ще донесе бъдещето. О, на теб ти е лесно да го кажеш. Всъщност не е. Виждал съм го многократно всичко това, без брой поколения наред. Да го кажем простичко – пълна бъркотия. Заплетена, непоправима бъркотия. Ама и ти си един бог. Бог си, нали? слугата свира мене. Не прави прибързани предположения. За нищо. Никога. Остани си разсъдлив, приятелю и подозрителен. Подозрителен, но не е оплашен от сложното. Като сме почнали да си раздаваме съвети, и аз имам един за тебе. И какъв? Живей според възможностите си. Бък отвори оста да отвърне, но пак я затвори и го изгледа с присвити очи. Техол се усмихна невинно. Но само за миг, защото още спомени от този ден оживяха в главата му и той въздъхна. Халас! Глупакът му с глупак. Ти имаш приятели, Техол Бедикт. И горкият пазач. Хвърли се сам пред онова копие. Приятели. Да, какво стана с всички тях? Знаеш ли? Шурк, добре ли е? А, Кетъл? Бъки сумтя, явно разсеян от нещо, после каза. Мислят, че са добре. Искаш ли да идеш да провериш? Бък наведе глава. Не. И аз мога да бъда егоист понякога, нали разбираш? Не знаех, но признавам, наистина имам един въпрос. Само, че не знам как да го задам. Бък го изгледа и сумтя. Представа нямаш, Техол, колко отекчително може да е. Да съществуваш вечно. Добре, но... Слуга. Бък се поколеба, после бавно поклати глава и вдигна очи. Връзката ми с теб, Техол, беше една безкрайна радост. Ти възкреси у мен удоволствието от съществуването, а не можеш да си представиш колко рядко е то. Но, слуга, Бъг въздъхна. Мисля, че е време да те накарам да забравиш този ден, приятелю. Да забравя ли? Какво да забравя? Имаш ли нещо за ядене? Искал беше да го повярва. В цялото му великолепие. Светът можеше да стане прост, нямаше нужда от сложности. Толкова беше искал светът да стане прост. Крачеше през бавно стихващия град. Виждаше следи от битки. Мъртви ледерийски войници, най-вече. Трябваше да се предадат. Като всеки притежаващ поне капка благоразумие, но този ден явно не бе посветен на благоразумие и простота. В този ден властваше лудостта, носеше се на невидими течения през града. През тези окаяни ледерии. През Тайст Едур. Фиарсенгар крачеше, без да мисли на къде го водят стъпките му. През целия си живот бе имал една единствена, лесно определима роля. Да създава войни сред своя народ. И, щом станеше нужно, да ги поведе в битка. Нямаше големи трагедии, които да затъмнят младостта му, и не беше притеснен, когато прекрачи взрелостта. Не беше имал и време да се чувства сам. Сам в плашещия смисъл. Самотата се пораждаше от решението и лесно можеше да бъде надвита, щом изпълниш предназначението си имаше го Трул. И Бинадас, а после и Рулат. Но първи и най-важният Трул, войн, чието умение бе ненадминато, стигнеше ли се до бораване с копието, но лишен от жажда за кръв, а Феар знаеше добре, че жаждата за кръв е проклятието на Едор. Жаждата, която помиташе всякаква дисциплина, която можеше да сведе добре обучение войн до дивак, щом запееха дивата си песен оръжията, Онова странно, кипящо мълчание, което Тайст Едор извличаха от хладната мисъл. Знаеше, че сред други народи това пропадане се прогласи с крясъци и рев. Странна разлика, която по някаква неведома причина дълбоко тревожеше Феарсенгар. А после, докато гледаше този защитник на Ледерийския крал, този брат на Хулбедикт не можеше да си спомни дали изобщо бе чул името му, но и да беше. Беше го забравил. Това само по себе си беше престъпление. Трябваше да научи името му. Важно беше да го научи. Фяр боравеше добре с меча. Беше един от най-добрите смече сред Тайст Едор, истина, която той просто приемаше, без гордост или престорена скромност. И знаеше, че ако той бе застанал в двубой с онзи защитник в тронната зала щеше да издържи доста време. Доста прилично време и като нищо можеше да изненада ледериеца, ако му паднеше сгода. Но не хранеше иллюзии, кой от двамата ще остане прав на края. Искаше му се да заплаче. За онзи защитник. За краля му. За Ролат, брата, когато все проваляше. За Трул, когато бе изоставил сега пред избор, който никой войн не можеше да бъде заставен да направи, защото той отново бе провалил рулат. Трул щеше да го види, разбира се. Нямаше как да се скрие страхът, закипял в душата му. Не и от неговия най-близък и обичен брат. Който изрече всичките мои съмнения, страховете ми, за да мога аз да ги надвия, за да изглеждам уж, че съм ги надвил, всичко това беше работа на Ханан Мусак. Всичко това. Вече го разбираше. От най-първото, наложено с жестокост, обединяване на племената, тайният договор с неведомия Бог вече бе сключен. Толкова явно беше сега. Кралят Магиосник беше обърнал гръб на бащата Сянка, а и защо не, след като го нямаше с кабандари кървавото око. Отишъл си беше, за да не се върне никога. Дори Ханан Мосак не е. Много, много отдавна е започнал този път. Много, много отдавна. А беше сигурен, че тогава е съществувал някакъв миг, в който всичко е било просто. Миг, преди да се вземе съдбовният избор. А за всичко, което се беше случило след това, можеше да отговори само един, и това беше самият баща Сянка. Крачеше по прашните улици, подминаваше нападали трупове, като заспали голейджи от някакво диво с нощно празненство, ако не бяха локвите кръв и пръснатите оръжия. Беше изгубен. Твърде много бяха поискали от него, твърде много. В онази тронна зала носехме тялото му. През ледената пустош. Мислех, че съм изпратил трул на сигурна смърт. Толкова провали и все мой. Трябва да има изход. Изход. Застина и погледна тялото в краката си. Майен. Видя, че жаждата вече я няма на лицето й. Най-сетне вече нямаше нищо на това лице, освен покой както я беше виждал преди, щом я погледнеше за спала. Или запяла с другите девици. Когато и беше поднесъл меча, за да го вземе тя в ръцете си. Да го зарови под прага на своя дом. Не искаше да мисли за други времена, когато бе долавял някаква тъмнина в очите й и това го караше да се чуди на криволиците на ума и неща, каквито един мъж не може да знае, не може никога да разбере. Онези страховити загадки, които те примамват в капана на любовта, будят възхитата ти, а понякога те оставят разтреперан от ужас. Всичко това вече го нямаше на лицето й. Само покой. Заспала, като детето в нея. Тук, на улицата. Феар коленичи до нея. Пръстите му се затвориха около роговата дръжка на рибарския нож и той го издърпа от гърдите й. Огледа го. Робско сечиво. С малък знак, врязан малко под дръжката. Позна го. Ножът на один аз. Негов дар ли беше това? Той ли е беше дарил с вечен покой? Или само още един акт на мъст срещу семейството, което го бе притежавало? Което му бе отнело свободата, той изостави рулат. Като мен. Нямам право да го мразя. Но, това тук, стана и затъкна ножа в колана си. Майен беше мъртва. Детето, което щеше да обича, бе мъртво. Сила някаква имаше тук, сила, жадна да му отнеме всичко а не знаеше какво да направи. Несекващ и несекващ плач от оплисканата в кръв купчина плът на пода на тронната зала. Паднал на колене на десетина крачки от нея, Трул беше запушил уши и искаше това да спре, да го спре някой. Този миг беше заклещен дълбоко в себе си. Нямаше да свърши. Вечен хор от жалки ридания, който пронизваше черепа му. Ханан Мусак се затътри към трона, така изгърбен и изтързан, че едва можеше да измина една-две педи, преди болката в тялото да го принуди да спре. От ледериите беше останал само един. Появата му беше загадка, но ето, че стоеше там, до отсрещната стена, с ведро и в същото време зорко взряно в сцената лице. Младо, красиво и някак. Изнежено. Не беше войник. Не казваше нищо като че ли бе доволен само от това да наблюдава. Къде бяха отишли другите дур? Трул не можеше да разбере. Бяха оставили Бинадас в другия край на коридора, в несвяст, но жив. Извърна глава натам, видя отново кралицата и принца до входа. Принцът като че ли беше издъхнал или заспал, кралицата гледаше измъченото тътрене на Ханан мусак към подиума с влажна озъбена усмивка трябва да намеря татко. Той ще знае какво да направи. Не, тук няма нищо за правене, нали? Просто както си е. Нищо за правене, нищичко и точно в това беше големият ужас. Моля те. Тру, трул поклати глава, мъчеше се да не чува. Исках само. Теп и Феар и Бинадас. Исках да ме. Ключите. Да не съм вече дете, нали? Само това, Тру. Ханан Мосак се изсмя. Уважение, Тру. Само това е искал. Откъде дойде тогава това? Меч. Цяло имане от златни монети, прогорени в кожата ти. Титла. Това противно, нагло ние, което използваш. А това, че отне жената на брат си, млъкни, каза Трул. Не говори така на своя крал, Трул Сенгар. Ще ти струва. Скъпо. Да се разтрепери от заплахите ти ли, магиоснико, в залата отекваше и най-тихият шепот. Ледариятът до стената бавно извърна глава и се вторачи към входа. Изведнъж се намръщи. После Трул чу стъпки тежки и тътрещи се. Дранчене на желязо и нещо като течаща вода. Ханан Мосак се извърна на там. Какво? Какво идва? Трул намери оръжие, бързо. Трул не помърдна. Ролат зарида отново, безразличен към всичко друго. Тътнещите стъпки се приближиха. След миг на входа се появи привидение. От облечените му в стоманени ръкавици ръце капеше кръв, бе високо почти колкото търтенал и покрито с черни зацапани железни плочи, съединени с зеленясали нитове. Огромен шлем с решетки пред очите скриваше лицето му, решетката се спускаше по раменете и над скритата челюст. Толовището беше увенчано с шипове на лактите, коленете и глезените. В едната си ръка носеше меч от ледерийска стомана, от който капаше кръв. Какво е това? Трул и с Какво е това? Чудовищното създание спря на прага. Огледа се и главата му изпука, очите му сякаш се спряха на тялото на кралския защитник. После продължи да крачи напред, като оставяше дире от кръв. Трул и спищя Рулат. Съществото спря, погледна надолу към проснатия на пода император след малко изпод шлема избоботи гробовен глас. Ти си смъртно ранен. Разтреперан, ролат се и смя, почти истерично. Ранен? О, да. Накълцан на парчета. Ще живееш. Ханан мусаки израмжа. Махни се, демон, за да не те прогоня аз. Може да опиташ, отвърна създанието. И тръгна отново. И спря пред тялото на защитника. Не виждам рани, но лежи мъртъв. Този доблестен смъртен. Отрова каза ледериецът до отсрещната стена. Съществото го изгледа. Познавам те. Зная всичките ти имена предполагам, страш отвърна мъжът. Отрова. Ти ли го? Подбутна натам. В облика ми е. Мъжът свира мене. Привличаме. ме. Горчивината. Ти ми кажи, твоят Бог знае ли, че си тук? Ще поговоря скоро с него. Няколко остри думи няма да са излишни. Мъжът се изсмя скръстил ръце и облегнат на стената. Не се и съмнявам. Стражът отново погледна защитника. Той държеше имената. На всички, които бяха почти забравени. Това. Това е голяма загуба. Не са отвърна ледерицът. Имената не са изгубени. Още не но ще бъдат скоро. Трябва ми някой тогава. И ще го намериш. Стражът погледна отново ледериеца. Ти, подбутваш ли ме? Мъжът отново свира мене. Стражът се пресегна, стисна здраво колана на защитника, после го повдигна от пода и го метна на лявото си рамо. Завъртя се, застанал сред локвата кръв, и погледна Ролат Сенгар. Не показват милост приятелите ти. Нима? Смехът на Ролат се задави. Започвам да гледам на нея. Другояче. Аз познах милостта, каза стражът и замахна с меча. И посече Ролат през гърба, преряза гръбнака. Трул се олюля и зяпна невярващо а ледариецът прошепна. И още веднъж. Стражът закрачи към изхода, глух за яростния рев на ханан Мосак. Трул залитна напред, мина покрай застиналото тяло на брат си, спря пред магиосника, вкопчи ръка в халата му и го вдигна. Тронът ли? И схриптя пред лицето му. Току-що го изгуби, кучи сине. Хвърли го на пода. Трябва да намеря фер. Кажи му, обърна се трул през рамо на излизане. Кажи му, мусак, че излязох да намеря фер. Пращам тук другите. Ролат зад него се сгърчи и изкрещя. Така да бъде. Вайвалът изпълзя и се надигна от гробната могила за дъхан. От уловището му капеше кървава тиня. Миг след него се появи и призракът, повлякал и спаднал в несвяст ледериец. Шуркела ле се надигна, както се беше свила до облала, за да го гали по челото и да се чуди на глупавата му усмивка, сложи ръце на кръста си и огледа сцената. Пет проснати трупа, изтръгнати дървета, воня на гниеща пръст. Двама от наемниците и до отсрещната стена на кулата зад, магът се грижеше за раните на вречения. Вречен. Що за титла е това, впрочем? До портата бяха кетъл и високия бледокош воин с два ледерийски меча. Впечатляващо гол, отбеляза си тя, докато ги приближаваше и се обърна към него. Ако не греша, вие сте от същата кръв като Тайст Едор. Той я погледна и се намръщи. Не, аз съм Тайст Анди. Що м казваш? Е, след като свърши с тези неща, предполагам, че оговорките ти са зата приключиха. Той погледна към порутената кула със странните си червени очи. Никога не сме били. Приятели. Лека усмивка. Но тя е мъртва. Не съм обвързан да служа на никого, освен на себе си. Изгледа я отново. И има неща, които трябва да свърша. Сам мога ли да дойда с тебе? проговори Кетъл. За мен ще е удоволствие, дете отвърна войнат. Шуркела ле сви очи. Дал си обещание, нали? На кулата и макар да е мъртва, обещанието трябва да се зачете. Тя ще е в безопасност, докато е с мен отвърна войнат. Шурк отново се огледа. Този град вече се управлява от Тайст Едур. Няма ли да погледнат с лошо око на теб? В компанията на Вайвал, призрак и припаднал роб, когато той държи да влачи със себе си, предполагам, че да. Тогава ще е най-добре да напуснеш ледерас, без да те забележат. Съгласен. Имаш ли предложение? Още не. Аз имам. Обърнаха се. Вреченият и магът бавно се приближаваха, магът крепеше ранение. Обадил се беше лоста. Ти вече работиш за мен, каза Шуркелале. Самоволни действия не са позволени. Той се ухили. Даде. Имах предвид, че ще им трябва придружител. Някой, който познава всички тайни изходи в този град. Най-малкото, което мога да направя, след като този тайст Анди им спаси живота. Неисканите предложения не са от полза за добрите служебни отношения, заяви Шурк Елале. Моите извинения, мадам. Няма повече, обещавам. Смяташ, че съм дребнава, нали? Не, разбира се. В края на крайщата на мрящите никога не са дребнави. Тя скръсти ръце. Тъй ли? Я виж она яма там. В нея се крие един немрящ харлест. Иска да оплаши някого с ногтите и зъбите си. Всички се обърнаха към ямата сред двора. От нея се носеше тихичко пеене. Топките на гуглата изруга под нос лоста. Кога отплаваме? Шурк ела ле свира мене. Веднага щом ни разрешат. А кой е гуглата? Белокожият двойн отвърна разсеяно. Богът на смъртта. И да, има топки. Всички го зяпнаха, но той само свира мене. Не ме карай да се смея и сумтя Шурк. А Кетъл посочи с пръстче. Това ми харесва. Начелото ти, мамо. Харесва ми. И хайде да си го оставим там. За щастие, никой не схвана значението на думите й. Войнат се извърна към лоста. Предложение значи Вреченият кимна. Техол Бедикт спеше върху саркофага. Бък го гледаше умислено. Чу стъпки зад себе си и бавно се извърна. Стражът изникна от водната стена при устието на тунела. Носеше на рамото си труп. Спря и изгледа мълчаливо стария слуга. Тук, в тази гробница, подсушена от водата, в това място, където волята на един древен бог я задържаше, стражът не кървеше. Бък разпозна ледериеца на рамото на стража и въздъхна. О, той ще скърби за това! Според блудния имената все още са живи и в него рече създанието. Имената ли? Та. Да. Разбира се, ти ни изостави, Майл. Знам. Съжалявам. Стражът пристъпи покрай него и спря до саркофага. Покритата с шлема глава се кривна, докато оглеждаше Техол Бедикт. Този е със същата кръв. Брат му е, да. Значи ще носи спомена за имената. Възразяваш ли? Бък поклати глава. Как бих могъл? Вярно е. Не можеш. Загуби това право. Слугата не отвърна. Загледа мълчаливо, как стражът хвана едната ръка на Брис и я положи на челото на Техол. Миг и вече беше станало. Привидението отстъпи и се запъти към водната стена. Почакай, моля те, каза Бък. То спря и погледна през рамо. Къде ще го отнесеш? В дълбокото. Къде другаде, древни? Бък се намръщи. Там, където? Да. Ще има вече двама стражи. Сега и завинаги. Мислиш ли, че тази вечна служба ще му хареса? Привидението пак кривна глава. Не знам. На мен харесва ли ми? И с този увиснал в затеяния въздух двусмислен въпрос. Стражът понесе тялото на Бриз Бедикт навътре през водата. След сякаш безкрайна пауза, Бък отново погледна Техол. Знаеше, че приятелят му ще се събуди с ужасно главоболие. Нищо не може да се направи, уви! Освен малко чай, може би. Имам една особено гадна билкова смес, която ще го накара да забрави за главоболието. А ако има някой на света, който ще ми е благодарен, това е Техол Бедикт от Ледерас. Но първо да взема да го извадя от тази гробница и стронната зала на Вечния дом лежаха тела. Едно от тях. По средата на залата пред подиума, с лице към окървавените плочи, все още караше пернатата вещица да затаява дъх и сърцето й да топти силно в гърдите. Страх или възбуда не знаеше, кое от двете, навярно и двете. Крал е Дисканар, захвърлен от трона, на който сега седеше рола Ценгар от Тайст Едор. Мракът в очите на императора сякаш беше неизмерим болка беше имало в тази зала, тя долавяше горчивата и диря, се във въздуха. И беше най-големият ти извор. Предателства. Повече предателства, отколкото един смъртен можеше да понесе. Тя знаеше тази истина, знаеше я в сърцето си. Пред императора стояха Томат и Урут от двете страни на треперещия. Сринал се на пода Ханан Мосак, той бе платил висока цена за своя ден на триумф като че ли чакаше нещо, изпълнен с ужас, свел очи към пода. Но Ролат като че ли се задоволяваше само с пренебрежението си към магиосника. За сега бе готов да прости горчивия му триумф. Но къде беше Феар Сенгар? И Трул? Пернатата вещица бе помогнала на Уруд да се погрижат за Бинадас. Той беше в несвяст и щеше да си остане така, докато не стане изцеряването. Но освен родителите на Ролат, единствените други присъстващи бяха побратимите на императора Чура Мирарт, Колб Харат и Матра Брит. Бунги нямаше, както и бойния главатар на джхеките Банага. Два маледерии бяха останали, освен съкътените кралица Джанал и принц Квилас. Канцлерът Трайбан Гнол вече бе коленичил пред Ролат и бе заявил готовността си за вечна служба. Другият ледериец непрекъснато привличаше погледа на пернатата вещица. Консортът на кралицата Торудъл Бризат на глед бе почти безразличен към всичко, на което бе свидетел тук, в вечния дом. И беше красив. Удивително красив. На няколко пъти тя беше срещнала погледа му и бе видяла в очите му, макар и в другия край на залата, някакъв жаден интерес, от който я полазваха тръпки. Стоеше на стъпка зад новата си господарка Уруд на Штрек, докато воинските главатари влизаха и излизаха с маловажните си донесения. Тук имало бой, там боят свършил, пристаните били осигурени. Първите пратеници от протекторатите вече чакаха нетърпеливо за аудиенция в разрушения коридор зад входа. Империята беше родена. И тя беше свидетелка на това. Повече от свидетелка един нож, тикнат в ръцете на Майен, а после беше дошла веста, че са я намерили. Мъртва Пернатата вещица нямаше вече да трепери от страх пред гнева Курвата беше мъртва. Първата заповед на Ролат беше да се започне издирване. Науди нас. Побратимите му бяха получили по един отряд войни всеки и изпратени да намерят роба знаеше, че търсенето ще е безпощадно и че накрая Одинас ще бъде заловен. И принуден да си плати за измяната. Не знаеше какво да мисли за това. Но веднъж мисълта я беше пронизала само веднъж и потисната на бързо надежда и трескава молитва към блудния Одинас нас да се спаси. Никога да не го намерят. Поне един ледариец да можеше да се опълчи на този император да го надвие и с това отново да разбие сърцето на Ролат. Светът беше затаил дъх и вече диша отново. Както винаги, с равномерния ритъм на приливите, ден, в който бе завладяно едно кралство, и ден, в който завладяното започваше неизбежното унищожение на завоевателите. Защото такъв бе ритъмът точно на тези приливи. Сега, с идването на нощта, когато сенките се удължаваха и онова, което оставаше от света, се отдръпваше. Защото тък му в това вярва Тайст Едур, нали? До полунощ всичко се отдръпва безмълвно и неподвижно. В очакване на последния прилив Ролат Сенгар седеше на трона, покрит с златото на ледер и гаснещата светлина проблясваше в навъсените му очи. Затъмняваше петната по меча, който държеше в десницата си, бе опрял върха в подиума. И пернатата вещица видя, след като сведе отново очи към пода, както беше длъжна, видя до основата на подиума един отрязан пръст. Малък, като на дете. Зяпна го удивена, изпълнена с внезапна жажда. Да го има. Та нали сила се криеше в такива неща? Сила – която една вещица можеше да използва. Стига онзи, чийто беше този пръст, да е важна особа. Е, това ще го разбера много скоро. Здрачът загръщаше тронната зала. Някой трябваше да запали светилниците. И то скоро не беше напускала стаята. Нямаше причина да го прави. Беше седяла неподвижно, с празна душа Изтръпнала за шума на битките, за вълчия вой, за далечните писъци и сграда. И от време на време си казваше, че чака, та нали краят на една нощ раждаше друга. Животът, любовта, самото естество на съществуването беше белязано с такива неща. Прекъсването на пътища, умореното, тромаво тътрене все напред. Кръвта се съсирваше. Превръщаше се в прах. Труповете на крале биваха полагани в гробници, за да бъдат забравени. Гробове се изкопаваха западнали войници, огромни ями, като зейнали в земята уста, зейнали от глад, и талата падаха в тях, като вдишваха за сетен път по облаче сива прах. Оцелели скърбяха до време, гледаха празните стаи и легла, пръснатите вещи, които вече не бяха ничие притежание, и се чудеха какво предстои, какво наново ще бъде изписано на измитата и почистена плоча. Чудеха се как да продължат да живеят. Кралства и империи, войни и каузи до гуши и беше дошло от тях. Искаше да се махне. Далече, толкова далече, че нищо от предишния живот вече да няма никакво значение. Никакви спомени, които да тласкат стъпките и в тази или онази посока. Корлоя беше предупредил, да не изпада в цикъла на плача. Затова седеше с пресъхнали очи и бе оставила града да плаче сам за себе си. Приключила беше с тези неща. На вратата се почука. Серен педак вдигна очи към коридора и сърцето й подскочи. Тежък звук, който се повтори. Настойчиво. Аквиторът стана от стола си. Олюля се от игличките в изтръпналите си крака, дълго не беше помръдвала, после тръгна колебливо напред. Здрачът беше дошъл. Не беше забелязала. Някой е решил. Някой е сложил край на този ден. Защо? Нелепи мисли, нахлули в ума и сякаш някъде отвън, стон на смътна ирония, провлечени като тайна шега. Вече беше до вратата. Потръпна, щом чукането се повтори точно срещу лицето й. Отвори. Пред нея стояха Трул и Феарсенгар. Трул не можеше да го разбере, но като че ли нещо бе насочвало стъпките му по тази уличка, по онази улица, през целия огромен град с безпогрешна точност, докато накрая не видя брат си в сумрака. Крачеше уверено по някакъв тесен мост над главния канал. Обърна се изненадан от дрезгавия вик на Трул. И го изчака. Рулад възкръсна. Фяр извърна глава и примижа. Сенките се трупаха в привидно неподвижната вода на канала. От твоята ръка ли, Трул? Не. В това се провалих. Нещо друго демон някакъв. Дойде за защитника, не знам защо, но отнесе тялото му. И уби било милост, така каза. Трул смръщи чело. Дарът на невежие. Фяр Не. Няма да се върна. Трул го зяпна. Чуй ме, моля те, Вярвам, че ако двамата действаме заедно, можем да го изтръгнем. От лудостта. В името на сестрите трябва да се опитаме, Феар. Заради народа ни. Не. Ти. Сам ли ме оставяш в това? Болка се изписа на лицето на Феар, но той отказа да срещне погледа на брат си. Трябва да замина. Виждаш ли, разбрах нещо. Това не е работа на Рулат, нито на Ханан Мусак. Става дума за бащата Сянка, Трул. С кървавото око е мъртъв. Не и духът му. Той си остава. Някъде. Смятам да го намеря. Защо? Наложена ни е тирания. Над всички ни. От онзи, който е зад меча. Никой друг не може да ни спаси. Трул. Смятам да намеря с кабандари кървавото око. Ако е окован, смятам да го освободя. Духа му. Ще се върнем заедно или изобщо няма да се върна. Трул познаваше брат си достатъчно добре, за да не спори. Феар си беше намерил нова цел и с нея смяташе да избяга. От всичко и от всеки го. Как ще излезеш от града? Ще ни търсят. Сигурно вече ни търсят. Веднъж Хул ми каза, че Серен Педак имала дом тук. Феар поклати глава. Не знам, самият аз не го разбирам, но съм убеден, че тя би могла да ни помогне. Защо? Феар поклати глава. Откъде знаеш къде живее тя? Не знам. Но е натам. И закрачи. Трул го настигна и го хвана за ръката. Чуй. Не искам да те спра. Но ме чуй, моля те. Добре. Но нека да вървим Хубаво! Не се ли чудиш на всичко това, Фяр? Как те намерих аз? Трябваше да е невъзможно, но ето, че сме двамата. А сега ти и тази къща, къщата на Аквитура. Фяр, нещо ни води. Някой си играе с нас. Брат му се усмихна кисело. И какво от това? Трул нямаше отговор. Тръгна мълчаливо до Фер. Спря до някакви трупове на улицата и взе един меч и ножницата. Окачия на колана си, без да обръща внимание на вдигнатите вежди на Фер. И не заради някакво двойствено чувство, а защото самият той не знаеше защо е вдигнал уражието. Продължиха напред. И стигнаха до една скромна къща. Гърдите на Трул се стегнаха, като я видя на прага. Не можеше да го разбере, не, всъщност можеше, но беше невъзможно. Нелепо! Беше виждал серен педак само няколко пъти. Не повече от десетина думи бе разменил с нея, ако и толкова. Но като се взря в лицето й, като видя изненадата, изписана там, в тези ужасно дълбоки очи, усети, че пропада. Какво? попита тя и погледът и пробяга между него и Фер. Какво сте? Имаме нужда от помощта ви, каза Фер. Не мога. Не виждам как. Сестрите да ме вземат дано, готов съм да отдам сърцето си на тази жена. На тази ледерийка. Аз бягам, каза Фер. Брат ми, императорът. Трябва ми водач. Който да ме изведе невидим през града. Тази нощ. Как ме намерихте? Не знам. Дори не знам защо. Откъде е тази вяра в мен, че само вие можете да ми помогнете? И тогава тя погледна Трул и очите й се задържаха на него сякаш много дълго и бавно се разшириха. А ти, Трул Сенгар? Идваш ли с нас? С нас? Тя ще го направи. Защо? Каква потребност в нея дава този отговор? Усети как гърдите му се свиха, докато изричаше съдбовните думи. Не мога, аквитор. Днес провалих рулат. Длъжен съм да опитам. Отново. Трябва да се опитам да го спася. Примирение и покруса изпълниха очите й. Сякаш бе наранил нещо, вече оставило хиляда белега. Искаше му се да извика, но само промълви. Съжалявам. Но ще чакам да се върнете двамата. Да се върнем? Попита тя и погледна Феар. Защо? За да сложим край на това. На кое? На тиранията, която се роди тази нощ. Серен педак искате да убиете Рулат. Брат си, да го убия. Това няма да свърши работа, както знаете, но ще намеря друг начин. Ще го намеря. О, кой е стиснал така душата ми тази нощ? Усети се, че откачва меча, чу собствените си думи. Не знам дали имате оръжие, Аквитур сам не повярва в тяхната нелепост, в това колко плитко прозвуча обяснението. За това ще ви дам моето. И вече и поднасяше прибрание в ножницата меч. На прага на нейния дом. Феар се извърна, изгледа го, но Трул не можеше да откъсне очите си от нея и видя разбирането, пробягало по лицето й. Вярно, ледерийка беше, но явно бе разбрала. Погледът ти стана смутен, след това проницателен. Ще го приема. Оръжие. Да го използвам. Не. Да. Аквитор. Оръжие. Тя го прие, но жестът вече беше лишен от смисъл. Трул отстъпи назад. Трябва да тръгвам. Ще кажа на рулат, че съм те видял, Феар, на пристаните. Не можеш да го спасиш, братко, каза Фер. Мога да опитам, обаче. Лек път, Феар И вече се отдалечаваше. Така беше най-добре, реши той през бликналите внезапно сълзи. Навярно никога нямаше да се върнат. А тя нямаше да приеме меча. Затова го попита, преди да посегне за него. Уражие. Само това. Беше изглупял. Микна дълбока слабост, безсмислена, съвсем безсмислена любов. Не, много по-добре беше така, както стана. Тя бе разбрала, за това поиска да се увери. Никакъв друг смисъл. Никакво признание в любов. Само един жест в тази нощ. Оръжие. Само това. Останаха на прага. Трул си беше тръгнал, стъпките му заглъхнаха в далечината. Феаро гледа серен педак, без свела очи към меча в ръцете си. Тя вдигна глава, видя прикования му поглед и се усмихна тъжно. Вашият брат ме. Стъпи се. За миг си помислих, че... Все едно. Защо тогава има толкова болка в очите ти, серен педак? Феар се поколеба, понечи да заговори. И тогава зад него се чу глас. Ти ли си серен педак? Той се извъртя рязко, мечът му изсъска от ножницата. Аквитурът пристъпи покрай него и вдигна ръка да го спре. Познавам ли те? Попита тя момиченцето, застанало при портата. Аз съм Кетъл. Лоста каза, че можеш да ни помогнеш. Трябва да напуснем града. Без никой да ни види. Кои вие? Момичето пристъпи напред. Зад него се появи висока, загърната в халат, закачулена фигура. След нея дух на сенките, влачеше нечие тяло. Серен ахна писана блудния да ме пази, става все по-трудно. Аквитор каза Феар, щях да ви укоря за щедростта тази нощ, ако не включваше и мен. Можете ли все пак да се справите? Тя гледаше високата закачулена фигура. После каза. Вероятно. Има едни тунели. Феар отново погледна момиченцето и спътниците му. Погледът му се спря върху призрака. А ти? Защо не служиш на императора си тази нощ? Аз съм необвързан в Арсенгар. Бягаш ли? Това е неочаквано. Не му хареса на смешката в гласа. А кой е този, дето го носиш? Робът Одинас. Фяр се обърна към Серен тях ще ги гонят до край. Аквитор. Заради този роб. Помня го. Измяната му към императора струваше скъпо. Нещо повече. Мисля, че той уби Маен. Мисли каквото си щеш прекъсна го призракът. Но грешиш. Забравяш, Фиар Сенгар, че този човек е роб вещ за употреба и беше употребен. От мен, от вайвала, който още кръжи над главите ни в тъмното. За това, което сполетя Ролат, за Майен никоя от тези трагедии не е свързана с один аз. Щом казваш? Това можем да го обсъдим по-късно намеси се Серен. Кетъл, кой е този мъж? Детето отвори уста, но закачуленият ти е изпревари. Селекис съм, от кулата зад. От кулата зад. Забавно. Хеме, висок си като е дур, селекис. Може ли да видим лицето ти? По-добре не дейте, серен педак. Поне за сега. Скритият му поглед, като че ли се беше спрял на феар, когато продължи може би по-късно, след като напуснем този град и имаме време да обсъдим възможните си посоки. Може пък да се окаже, че доста време ще попътуваме заедно. Не мисля, каза Феар. Аз отивам да намеря бащата Сянка. Нима. Иска бандари кървавото око още е жив. Изненадан, Феар замълча, трябва да е някой тайст Едур от другите племена навярно. И той бяга. Не е по-различен от мен. Значи. Хайде, влизайте всички под кани ги серен. Да потършуваме за провизии, макар да съм сигурна, че гилдията на ловците на плъхове ще може да ни осигури всичко. Срещу заплащане. Прочутите ледерийски нрави, разбира се, засмя се призракът. Шуркела ле стъпи на покрива. Слънцето бе изгряло и по градските хълмове и тераси се виждаха хора, вървяха малко по-бавно от обикновено. Колебливо, като че ли изпълнени с някакъв трепет. Все пак изграда имаше патрули на Тайст, Едор обикаляха, сякаш търсеха някого. Техол Бедикт и слугата му стояха в другия край, с гръб към Шурк и гледаха към канала. Техол се обърна и се усмихна. Изглеждаше. Различно. Техол Бедик, рече тя, щом застана до него. Едното ти око е синьо. Нима? Сигурно е някаква гадна инфекция, Шурк, защото едва виждам с него. С времето ще се оправи, каза Бък. Е, продължаваш ли да круиш края на цивилизацията, Техол? Да. И ще е великолепен край. Тя е тя. Ще ти пратя тогава Шант, Хеджун и Рисах. Да не си посмяла. Тях ги закарай на островите. Сам действам по-добре. Сам. Е, сбък, разбира се. В края на крайщата човек има нужда и от слуга, нали? Вероятно. Ами, дойдох да се сбогуваме. Малко на пиратство тръгваме, а защо не? Просто си търся по-добра кариера. Техол погледна бък. Крадецът, който потъна. Изплува пак довърши бък. Двамата се усмихнаха. Шурка е лале и му бърна гръб. Какво пък? Това е едно от нещата, които няма да ми липсват. Шурк си тръгна, Техол и Бък погледаха още малко пробуждащия се град. Завзетия град, узурпирания трон, чужденците по улиците, които изглеждаха по-скоро. Объркани. Двоглавото насекомо се беше вкопчило в рамото на Техол и не искаше да помръдне. Той потърка синьото си око и въздъхна. Знаеш ли, Бък, радвам се. Че не го направи. Кое? Да ме накараш да забравя. Реших, че ще можеш да се справиш. Прав си. Мога. Така поне мога да скърбя. По твоя си начин. По моя, да. Единствения, който знам. Знам, господарю. Малко след това Бък се обърна и тръгна към капака. Няма да се бавя. Добре. А, и като свършиш, вземи почисти малко долу. Слугата спря до отвора, помисли и рече. Мислят, че ще намеря време да свърша точно това, господарю. Чудесно. Е, аз си лягам. Добра идея, господарю. Естествено, че е добра. Бък. Моя е, нали? Епилог. И в този миг, приятели, когато трябва да извърнете очи, светът отново се разгръща. В форми, огласени в слава. И безчестие в мрак и светлина, за да се разпростре огромно битието. Помежду им, Фишер Кел Тат. Дупката беше огромна и дълбока. Двамата демони принцове Кенрил, а стояха на самия и ръб, вторачени в нея. Най-сетне на единият рече. Колко надолу стига според теб, братко? Мисля, братко отвърна другият, че ако речем да си опразним мехурите в тази бездна, то строите ще се пръснат на мъгла много преди да стигнат дъното мислят, че си прав. А онзи форкрул Асейл падна там долу, нали? Падна. С главата надолу. Не трябваше да го хвърляш, може би. Грешиш, братко. Просто го хвърлих в грешната посока. Иначе светът изведнъж щеше да се преобърне. Едва ли? Това място май не ги прави тези неща. Прав си. Изключително досадно, нали? Изключително. Е, дали да не. Защо пък не? Двамата развързаха поясите си. Смъкнаха препаските. Поразкрачиха се. И строите зашуртяха дружно. Бурята се надигна внезапно впечатляващо и яростна над закипелите вълни. Уидъл стоеше на брега. Усещаше смътния полах на вятъра, успял да проникне през магическата преграда около острова галеше лицето му като женски дъх. Трите нахта се бяха свили в краката му. Дъх на мила жена, за да сме по-точни. Не като тая, дето стоеше до него. Това високо, с корави като желязо очи и смръсна уста уста, злопривидение, което го преследваше навсякъде и като че ли изобщо не спеше и определено не го оставяше него да поспи в нито една проклета нощ, дори да мигне, не му даваше. Все питаше, питаше и питаше. Какво ще правиш? Освен да се молиш. Е, а какво друго да прави? Рола идваше и си отиваше, всеки път все по-луд. Крясъци и смях, писъци и плач. Колко пъти можеше да умре човек? Май ще видим! Тази буря каза сандалат. Иска да пробие, нали? Уидъл кимна. Усещаше яростта и бесилието й. Очаква нещо, продължи тя. Очаква някой да направи нещо едва се сдържа да не я удари, щеше да го убие за това. Чакай! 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 Почакай! Прошепна той. Задръж! Хрумна ми нещо! О, чудо! Извика тя и вдигна ръце. Знам! Хайде да се помолим! И изведнъж той я видя в самия край на кипналите вълни от вътрифа видя я и я е посочи. Виж! Лодка, черносърдечна вещице. Лодка. Е, и какво? И какво? Защо не направиш нещо? Той се обърна рязко, нахтите се стреснаха и затича. Гняв, много гняв даваше сила на крачките му. О, колко гняв! О, нези, които носеха страдание, си бяха заслужили и онова, което ги очакваше, нали? О, да. Трите нахта му го бяха показвали. Отново и отново, толкова пъти, тези луди хилещи са маймуняци. Толкова пъти. Построй гнездо. Събори го с ритници. Построй гнездо. Събори го. Сритници. Погледна палатката, жалкия мръсен коптор сред мъртвата равнина Долови внезапната тревога на секатия бог, усети го как забърка в ума му и се изсмя беззвучно. Не, нямаше да разбере този път. Нямаше да разгадае безкрайния рефрен, изпълни от черепа му. Построй гнездо. Събори го сритници. Стигна до палатката, но не от към входа, а отстрани. Из цялата си тежест се хвърли върху нея. Тя рухна, срина се под тежестта му и уидал се хвърли върху грачещата, плюеща и съскаща от ярост фигура. Сграбчи прогнилото платно, надигна се и дръпна. Изпращяха колци, скъсаха се върви. Той дръпна пак после запокити шатрата в страни от ужасния дребен кучи син Бог. Съществото завръщя, мангалът падна, пръснаха се въглени, искрите подхванаха сивия плъш и халат на Бога и той задимя. Ще умреш за това, смъртни. Уидел се разсмя. А отзад вятърът изведнъж дойде. И едва не го събори. Уидъл се обърна към брега и видя черните връхлитащи бурни облаци. Издигаха се все по-високо и високо заляха острова с сянката си. Приведен срещу бесния порив, той затича към брега. Грохоти кипнали вълни от всякъде, но там, пред него безветрена ивица. Точно срещу сандалът и обезумелите подскачащи на брега нахти. И лодката изящно се плъзна по нея, с леко издото платно, Понесе се плавно към брега и спря на пет крачки от него. Нисък, невзрачен мъж закрачи през пличината към брега. За тебе каза му на търговската реч на ледериите: Вземи приятелите си и отплавай. Кой си ти? попита сандалат. О, я млъкни! сряза и уидал. Качвай се, жено, нахтите вече се катереха по такелажа. Навъсена, Тайст Анди забърза към лодката. Уидал зяпна мъжа. А той се усмихна криво. Да, Уидал от Мекрос, ти се моли достатъчно силно. Знаех си. Хайде, тръгвай. Ще намериш безбурен път. А ти, Майл, ще се отбие пак. Имам работа за теб, Уидал. Но за сега обърна се към сушата. Трябва да спукам от боя един бок.